Въстание. През месец януари на 1903 г. Централният комитет на вътрешната организация свика тайно в Солун Конгрес, на които бе взето решение за въстание. На тоя конгрес не бе представена цяла Македония, не бяха там ни Гоце Делчев, ни Даме Груев и никой от големите македонски водачи, но при бързаното солунско решение се наложи. Не защото моментът беше подходящ, не защото народът беше достатъчно подготвен за решителна борба. Въстанието стана неизбежно и водачите поведоха възстаналия народ. Тая есен и през цялата зима Дона видя мъжа си само два или три пъти. Околийската чета беше в непрекъснато движение, за да прикрива следите си. Движеше се повече нощем и нигде не се задържаше за подълго време. На няколко пъти се случи да слезе в някой от другите махали на рожден, но колкото и да беше близо до дома си, Велко не се отби да види жена си. Рискуваше при някое внезапно заминаване на четата да се откъсне от другарите си, пък и само той ли имаше жена. По цели седмици четниците спяха облути, препасани. Всеки момент готови да тръгнат на поход и да се отдалечат на часове път от мястото, дето са се спрели за къса почивка. Напоследък четата бе нараснала още повече постоянно забягваха с четите люде, застрашени да попаднат в турските зандани или пък много нетърпеливи в борческото си воодушевение. С това криенето на четите по селата и прехраната им ставаха много трудни и те не се задържаха дълго на едно място в едно и също село. По едно време Велко съвсем се загуби и едва по-късно Дона научи, че е ходил с другари през Костурско чак до гръцката граница. За да придружава на сам товари оръжие, което люде на народната организация бяха закупили в Гърция. Зимата наближаваше към своя край, а наближаваше време и за дона да се освободи от своето благословено майчинско бреме. Като взе да личи от нейната външност, че скоро ще става майка, започнаха усърдно да я обикалят няколко селски бабички и най-вече баба Клисурица. Готови бяха те всеки миг да я получат да й помогнат. По едно време Дона намисли да повика на село майка си. Сега, когато и тя беше на път да стане майка, сърцето й се обърна към собствената й майка, при нея беше готова да потърси закрила и подкрепа в предстоящето свое премеждие. Естествена беше една оплаха и смут в сърцето на младата жена. Как ще стане всичко това? Как ще се роди детето? Дали ще изтърпи тя тежките мъки? Ала не беше сега сгодно за пътуване и Дона се примири. Как ще пътува чак до тук в това тревожно време нейната майка, каквато си беше плаха, слаба женица? Не, не, ти не бои се, учителки, каза и баба Клисурица, която познаваше страховете и тревогите на всяка млада родилка. Не бои се, е лесно ще мине, аз няма да те оставя. Ех, 14 съм ги родила. Дона не искаше да издава страха си, но не се сдържа. Опасно ли е бабо Клисурице? Много ли боли? Баба Клисурица побърза да каже истината. Тъй е страшна, но и тъй е горда за всяка майка. Ами, Штерко, жена като ражда, тя с едната си нога е в гроба. Но ти не бои се Божията майка е со всички майки. Дона не разпитваше повече бабичките, достатъчно и беше това, което сама знаеше, сама премисляше. Но бабичките приказваха и без да ги питат, идваха и други жени. Дона знаеше вече всичко за това, което й предстоеше, за това, което беше неизбежно и което можеше да й се случи. Тя не оставяше да я измъчва страхът и повече страдаше от телесните болки. Тъй свойствени за положението, в което се намираше сега, през последните седмици на своята бременност. Еднаш, когато баба Крисурица словохотливо и разправяше за големите мъки на една невеста, която се мъчила два дни и две нощи преди да роди, Дона каза. Така е наредено от Бога, бабо Крисурице. Но тък му, защото раждаме децата с такава мъка, зато и ни са и толкова мили. Така е, Штерко. Ама защо съм седнала да ти разправям за такива работи, да те плаша? Не ме плашиш, бабо Крисурице, повече нема да ме оплашиш. Скоро ще дойде, то ще дойде и ще премине, и със страх, и без страх. Не бяха само страховете и телесните болки. Дона изпитваше и една дълбока светла радост, която усмиряваше неспокойното й сърце. Скоро ще види детето си, ще чуе гласеца му, ще види светлите му очички. О, през огън и вода би минала за него, за малкото, през всички мъки! Дона виждаше от своето орлово гнездо малкия свят около себе си, селските къщи на среща, пътеките и людете, които се движеха по тях, и тя вече ги познаваше отдалеко, гората и цялата планина. Тя виждаше от високата скала и това, което не беше пред очите и родния си град, близките си люди там и всички свои и чужди люде, които бе срещала и познаваше цялата родна земя, както я чувстваше, както я обичаше и жаляше от цялото си сърце. Навред и улюдете! И в природата една обща, огромна и дълбока тревога, една обща, огромна и дълбока радост, тревога и радост като нейната, тревога и радост, с която очакваше първата си рожба. Какво беше тя сред целия македонски народ, който се надигаше срещу своите потисници за свобода или смърт? Каква прашинка беше срещу тия горди, Величествени планински върхове, по страмнините, на които бързо се свличаха зимните снегове. Не, тя не се боеше вече от никакви мъки. Да беше тук, при нея Велко. Но той беше там, при другите, при всички. И нека, нека. През първите дни на месец с Март дона роди момиче. И така се случи, че го роди сама, без ничия помощ. Започнало бе да се стъмва и дона забеляза, че баба Крисурица имаше някаква грижа. От някое време бабичката беше непрекъснато с нея, тук и спеше. Но сега нещо я безпокоеше и старата жена не можеше да скрие. «Как си, как се чувстваш?» – попита тя. «То нема да бъде и тая нощ, така ми се чини мене». «Нема ми нищо», – отговори Дона. «Както винаги съм и не изглежда, че скоро ще бъде». Баба Клисурица я разглеждаше внимателно, дори протегна твърдата си ръка да опипа корема й. Сет не каза. Има жени, които износват до края на деветия месец, а ти едващо си почнала деветия месец. Не, не, не ми изглежда скоро. Да бех отишла да повидя стареца си за малко. Обърна изеднаш приказката си тя. Четири дни не съм го виждала, а без мене за нищо не го бива. Ами иди, бабо, иди да го видиш. Дай да. Какво ще кажеш? Иди, иди, само тая нощ. Утре още по-тъмно ще дойда. Ама ако те е страх, кажи. Няма да мръдна от тук. Иди, иди, бабо Клисурица, да си видиш стареца. Дона излезе да я изпрати и на връщане пусна двете кучета. Раненото бе оздравяло и бе станало още полето. Тя влезе в къщи, подпря вратите. Сетне драсна кибрит и тък му посягаше да запали ламбата, когато усети първата болка, сякаш тъпа игла прониза кръста й. Това ли е? Започва ли вече? Помръдна устни дона и гореща ръка сграбчи сърцето й. Тя веднага позна, че раждането започваше, но си помисли. Нема да стане веднага това отклони за малко вниманието й. Запали ламбата и започна бавно, съсредоточено да приготвя каквото беше нужно. Сложи да се топли вода в огнището, позасили огъня, разгъна и засла леглото си, извади от съндъка пелени и други дрежки за детето, сложи до леглото и едно остро ножче. Болките се повтаряха и ставаха по-чести, но Дона продължаваше да шета с бавни, тежки стъпки, дори провери дали имаше достатъчно газ в ламбата. Бяха и казали, че родилката трябва да ходи, да се движи, докато може, така и детето ще дойде по-лесно. Тя все още се държеше на премалелите си нозе, докато приготви и нареди всичко, но после едва му спя да запали кандилото въгъла и легна. Наредила си беше още преди това легло в голямата стая, за да бъде по-близо до огнището и беше по-широко тук. По лицето й течеше пот и по цялото й тяло. Нов пристъп на болка, сякаш гореща, огнена струя премина през отробата и един вик сам си изтръгна от разкъсващите се гърди. Велко, детето се роди малко след полунощ. Родилката сякаш изплава от кипящо море, чието вълния бяха премятали часове наред и тя тупотаваше и се задушаваше в дълбините му. Тук локочещата вода я подемаше нагоре, колкото да вдъхне една глътка въздух, докато най- Сет на една последна могъща вълна я изхвърли на брега, върху мекия прохладен пясък. Колко ли време лежата е изтощена, без да може да помръдне и един пръст на ръцете си, но широко разтварящите се гърди поемаха жадно прохладен въздух и може би само една минутка бе минала, когато изеднащ чугла сеца на детето и усети как мърдаше между бедрата й, влажно и меко. Тя се изправи отново, с нов изблик на сили, дошли кои знае откъде в премалялата и снага. Ръцете й работеха бързо и ловко, като че ли сами за себе си живи. След късо време тя сложи детето, сръчно повито, на единия край на леглото и сама легна до него. И веднага се унесе в дълбок, здрав сън. Когато се събуди, тъй леко и бодро биеше сърцето й. Кандилото бе огаснало, огаснала бе и ламбата с почерняло, опушено стъкло, но в стаята се процеждаше през малките прозорчета синка в утринен здрач. Дона ясно чу сега гласа и тропота, който я бе събудил. Учителке, учителке! Я виж как се успала! Викаше и мърмореше баба Крисурица, тропаше на вратата с твърди пръсти. Сега, сега, бабо! Когато се помръдна Дона, за да стане и отвори, усети колко много беше уморена. Едвам се довлече до вратата. Баба Крисурица не вярваше на очите си. Ама що? Ти сама ли? Боже, Боже! И се разбърза да помогне на родилката да си легне отново. Бабо Клисурице, каза Дона, лягайки, децата скоро ще почнат да идват на училище. Ти излез, кажи им, че учителката е болна. Да дойдат след 3-4 дни. А, -а, а, какво болна? Да те жали целото село ще кажа, че тая нощ улових в реката едно момиченце за учителката. Всички да ти се радват. Четвърта част. И Линден, бучат ми силни ветрови, татони небе и земя зад Крушовската планина в нещастната ракитница. За в тежко планина, заовка гора зелена. Дегиди, велко войвода, стани ми, страшни юнако, сбари си отбор юнаци, раята да си отзивни, оти се турско не търпи. Народна песен. Ой ти, пиле, славай пиле, що ми пееш толкова рано? И аз не пеям, тук желам за горица, за слобода. Ой ти, пиле, славай пиле, я попей ми една песна речуита, жалуйта, жалуйта, плачуита, па прелетай преко Вардар, край Велешко, да ги видиш моите браке во и облеени, со куршуми и шарени, со с ножо и избодели. Народна песен. Започваше лятото на 1903 година. През месец Април се отвори в село Смилево, в пазвите на Бягла планина, конгресът на ръководителите от целия битулски революционен окръг. Изпратени бяха тук пратеници от всички райони на окръга. Председател на конгреса беше Даме Груев. Една добре въоръжена чета се движеше и с околностите на селото и пазеше конгресистите от всяка изненада. Други въоръжени люде пазеха самото село, Поддържаха пощата и всички други необходими служби. Малки групи по двама или трима въоръжени люде бяха изпратени на към околните села по пътищата и проходите. Смилевци до един, и мъже и жени, бяха на някакъв пост, на някаква служба при Конгреса. За смилевци дните на Конгреса бяха празник, бяха дни на обща радост и гордост. Започна се на Конгреса спор. Да има ли възстание или да няма. Въстание! Дигнаха глас най-напред пратениците от Костурско, от Охридско, от Демирхисарско. И по-скоро да не се бавим повече. Дочуха се и други гласове. Не бързайте! Не сме още готови. Нека приберем и храната от полето. Застанаха насреща пратениците на Прилепско. Ние сме против всекакво общо възстание. Безумно ще бъде да се дигнем с голи ръце. Немаме оръжие. Като изслуша всички до край, даме Груев стана от мястото си и рече със звънливия си глас. Е, хора, не си губете времето да разрешавате въпроса, дали ще има възстание, защото той е решен. Свършена работа. Сега говорете за въстанието. Как да го направим, кога да го направим. Започнаха нови разговори и спорове. За оръжието – за бойната подготовка, за прехраната, за деня на възстанието и да бъде ли то масово или само четнишко. Избра се и главен штаб на възстанието на чело с Даме Груев. Реши се да се подпомогнат с оръжие слабо въоръжените райони. В четите имаше военни люде. Реши се те да се погрижат за военната подготовка на бойците да разработят бойни планове главният щаб да влезе във връзка с Централния комитет на организацията и с другите революционни окрази и общо да се установи денят на възстанието. Но да не бъде тоя ден по-рано от месец юли, за да бъдат прибрани храните от полето. Изработи се и възстанически дисциплинарен устав. Тогава се заговори и за мирното турско население. Груев каза, турчин или християнин, не пречили, не правили зло, и косъм не бива да падне от главата му и се реши още възстанието да бъде четнишко, да излязат от всеки район чети от по 20 или 30 или 50 души, за да не се излага на турската ярост целият народ и за да продължи борбата повече време. Тогава се чу един бодър, весел глас. Аха! Започнете вие еднаш, пък да видим къси ще спре тоя народ. В същото време, докато в Смилево се вземаха решения по предстоящето въстание, по страмнините на Бигла планина отекваха гармежи и трясъци. Борбата на поробения македонски народ се разгаряше, събитията не спираха своя ход. На 15 април започнаха атентатите на гемиджиите в Солун. Шумната, разноязична, комерческа столица на Македония занемя от ужас пред пламъците на чуждестранния кораб Гвадалквивир при взривовете в основите на банка Отоман, на избухващите бомби по разни части на града и няколко дни наред, пред героичната смърт на атентаторите, люде на 16, на 18, на 20 и няколко години. На 21 април падна в сражение с турския скер в село Баница, Серско, Гоце Делчев. Апостолът пристигна в Баница на 19 април. Тук дойдоха и серската чета с войводата си Георги Бродалията, също и драмската чета с войводата си Димитър Гущанов. Събраха се около 20 на души четници и се настаниха в две къщи една срещу друга. Делчев беше с двамата войводи и с още неколци на, на четници, а другите бяха в отсрещната къща. Денят 20 април мина спокойно и дори весело. Другарите на апостола забелязаха, че някаква едвам доловима сянка забулваше неговата широка приветлива усмивка, макар че той, Както винаги, все гледаше да поддържа сред тях весело, бодро настроение. От време на време, замлъкваше внезапно и негли се услушваше в мислите си. Най-сетне той каза, с нашия живот, какъвто е станах вече и фаталист. Нощеска сънувах, че турци ме удариха в сърцето. Штипската чета е разбита в кърбинци. Милан, брат ми, е в тая чета и може да е убит». Другарите му се опитаха да прикрият и собственото си смущение с весели закачки, които Гот се подзе и се смееше повече от всички. Наистина, злокобният му сън не предсказваше смъртта на втория му по-малък брат Милан, който загина по-късно през лятото в с. Неманци, Кукушко. Дойде и вест, че в Горно броди дофта ласкер, но и това не развали доброто настроение на комитите. Аскерът през целия ден стоя спокойно в горно броди. Пък и се знаеше, че дето има комити, там някъде наблизо ще има и Аскер. Настъпи нощта срещу 21 април. По едно време Делчев мина в отсрещната къща да види настанилите се там момчета. Преди няколко дни бяха станали солонските атентати и го се разказа на четниците подробности по това необикновено смело дело на неколци на себе отречени македонски революционери. Гоце се прибра в квартирата си, а скоро и цялото село отихна. Късно след полунощ в тъмнината се замяркаха черни сенки, които безшумно обградиха заспалото село от всички страни. Това бяха към хиляда души скер, който водеше турчина Тефиков, бивш български офицер и съученик на Делчев от военното училище. Изглежда, че той знаеше кого бе дошъл да търси в баница. На разсъмване турците започнаха да претърсват една след друга селските къщи, а людете от претърсените къщи събираха и задържаха под стража. Едва сега се разтичаха часовоите от селската чета, която пазаше селото. Една бабичка се втурна в стаята, където спяха Делчев и другарите му, нададе с вик. Станете, момчета! Аскер загради селото и търси по къщите. Наскачаха всички още сънни, скочи и делчев, който бе заспал през нощта най-късно, измъчван от стомашните си болки. «Бъдете готови, пък ще видим, що е», каза той. Другарите му бяха отправили към него мълчаливи погледи да видят той какво ще каже, какво ще направи. Каквото е писано, това ще е, промърмори някой от тях. Те всички бързо пристягаха облекло, патронташи и ремъци, преглеждаха оръжието си. Вън се чуваха изплашени гласове и тропот. Домакините напущаха къщата си и я оставяха на четниците. Делчев знаеше за издадената турска заповед да се унищожава всяко село, в което се намери революционна чета, спомни си за изгорените села Балдево, Неврокопско, Карбинци в Штипско, Смърдеш в Костурско. Той знаеше също, че ако остане с другарите си да се сражава в селото, докато се стъмни, после в тъмнината могат да разкъсат обсадата и да се спасят с най-малко жертви. Много чети се бяха спасявали по този начин, дори без жертви. Но апостолът не се поколеба нито за миг. Той сложи ножа на пушката си и рече «Вървете след мене! Ще се опитаме да излезем от селото». Следван от другарите си, Делчев излезе в двора и се спря за минутка до портата. Да се ослуша, да огледа какво ставаше вън, по улицата и по съседните къщи, сетне направи знак на другарите си да го последват. Малката дружина излезе на улицата. Зададоха се отсреща и другите четници. Делчев вървеше най-напред. С пушка, опряна на лявата му ръка, готова за стрелба. Селото ехтеше от кучешки лай, но наоколо не се виждаше жива душа, освен двадесетината въоръжени мъже, които вървяха по един – по двама в дълга редица. Улицата беше тясна и крива, та никой от турците не ги забеляза, докато стигнаха до края на селото. Тук се отвори малка полянка и вляво оставаше последната къща на селото. На 30-40 стъпки стърчеше ниска стена, с която бе оградена съседната нива. От еднаш и зад стената се показаха турски войници с насочени пушки. Кучета стисна зъби Делчев и гръмна по тях. Легайте, викна той на другарите си и застанал прав. Дръпна ударника на пушката си, за да я напълни отново. Легай, Гоце, чу се някъде зад него. Делчев понечи също да залегне, но турците отсреща изгърмяха и един куршум прониза гърдите му. Апостолът падна върху пушката си, после, с последни сили, се приподигна на двете си ръце, но пак се отпусна и издъхна. Гоце, Гоце! Извика или пък проплака някой от другарите му, но трясъкът на зачестилата стрелба заглуши той вик на безнадежност и болка. Докато успяха другарите на апостола да се приберат в една плевня наблизо, паднаха убити още петима от тях, падна и воеводата Димитър Гущанов. Останалите живи, скрити зад стените на плевнята, водиха през целия ден сражение с турците и не им позволиха да се приближат до убитите четници, до тялото на апостола, който лежеше, вече неподвижен и студен ничком върху пушката си. Щом падна мрак, живите четници успяха да напуснат селото, което бе пламнало от всички страни. Гоце Делчев загина, едва що навършил 31 години. Революционният кипеж сред народа вече не спираше. Турската власт дигна на нога всички отбранителни сили на застрашената империя. Войска, полиция, съдилища, турското население в размирните вилаети. Още преди това султанът изпрати в Македония своя пълномощник и довереник Хюсейн Хилми паша да прилага лъжливи реформи в непокорната страна, а всъщност да я усмири с огън и меч. Пашата си бе поставил за цел да унищожи Народната революционна организация. Команди от Аскер Полиция и Бузук тръгнаха по селата да обезоръжават раята и безмилостно изтезаваха селския народ. Бесеха людете с главата надолу, горяха ги с нагорещени железа, мокреха изтезаваните с газ и ги заплашваха, че ще ги запалят, ако не предадат пушките си. Често мъчителите и наистина изпълняваха заканите си. По селата бяха избити много люде, изнасилени бяха много жени, Ограбени и опожарени бяха много селски къщи и цели села. Подобни насилия се вършиха и по градовете в Македония и Одринско. Затворите бяха пълни с селени, занаячи, учители, съдилищата работеха трескаво. Ала пред затворите и съдилищата се трупаше народ в мирен бунт срещу властта. Носеше се храна от близки и далечни на затворниците, изричаха се шумно към тях поздрави и насърчителни слова. Отправяха се за кани към тираните. Дигнал се бе на нога целият поробен народ, безстрашен и дързък. Властта се оплаши от собственото си дело и се люшна към друга, също тъй опасна за нея крайност. Освободени бяха почти всички затворници, а те бяха с хиляди. Излизаха на тълпи от затворите, а други тълпи ги следваха по улиците с тържествуващите викове и песни. Народът празнуваше една победа срещу омразната власт. Но свил за малко кървави ногти, подплашеният звяр започна пак да ги показва и с още по-голяма ярост. Борбата пламна с още по-голяма сила. Въстанието не беше обявено, ала всъщност бе започнало още през зимата и пролета на 1903 г. Цяла една армия от въоръжени мъже заемаше все по-здраво планините правеше смели набези по селата. Станали бяха големи сражения между Четите и Яскера при село Избища, при село Арбино, при Могила, Смърдеж и по много други места. Лошо въоръженият селски народ с голяма смелост и въодушевение се притичваше на помощ на Четите. Турците съсредоточаваха своите сили по главните населени места и оттам пращаха силни войскови части ту в една, ту в друга посока, срещу четите. Правеха се догадки за деня на възстанието, но всички знаеха, че тоя ден е близо и сега друга една дума се повтаряше постоянно. Оръжие! Оръжие! Нямаше достатъчно оръжие. И четите излезли вече в планините, бяха слабо въоръжени. Селените продаваха воловете си, за да си купуват пушки. Купуваха се с чисто злато, дори повредени оръжие. Да имаше една малихера, с 50 на патрона или поне един хубав револвер. Това беше истинско щастие. Страхът пред турците бързо прегаряше в пламъка на общото въодушевление. Робите вече чупеха омразните робски окови. През панската околийска чета нарасна до 40 души. Двама от новите четници бяха въоръжени само с револвери, а други двама носеха само по една добре наострена секира. После от дойдоха още петима нови четници и петимата въоръжени само стояги. С тия тояги те бяха убили двама разбойници турци, та прибраха и петимата в четата. Тогава се получи нареждане от Околийския комитет да се отделят от така нарасналата чета две групи от по 10 души. И за воевода на едната от тия нови чети бе назначен Велко Скорнев. Обичай беше при такива случаи, четниците да се отделят по своя воля. И колкото имаше рожденци в четата, сега всички пожелаха да вървят с Велко. Те бяха петима, а заедно с Велко ставаха шестима рожденци и само трима от тях имаха добри, сигурни пушки. Лошо бяха въоръжени и другите четници от новата чета. Не каза нищо Велко, кой би му помогнал. И поведе четата си със светнали очи. Още веднага се породи в главата му една опорита мисъл. Той искаше да има добре въоръжена чета, как иначе. И поведе другарите си право към Рожден. Беше късно, останаха да нощуват в Рожденската гора, край колибата на Велко, при извора. Бавно гаснеше над вършините на дървесата зелената лятна вечер. Един от четниците, рожденец, промълви. «Значи тука ще нощуваме!» «Тука!» – отговори Велко. Настана мълчание, но скоро се обади друг от четниците също Рожденец. Като сме дошли тука, да бехме нощували в къщи. А, Велко, дошли сме тука по работа, отговори войводата с твърд глас. По работа, а не за да спиме с жените си. А, бре, кажи го, ние сме си в село, в нашето, та поне да спиме в къщи, да си видиме людете. И не всички сме женени, та да речеш, заради жените. Велко поклати глава. Чета ли сме или що? Как тъй да се пръснем из целото село, пък утре чакай, докато се съберем. Всеки миг може да се получи некоя заповед от началството. Тук ще спиме всички. Нема да се отбиваме по селата без нужда. За един четник турците цело село изгарят. Такава турска наредба наистина имаше. Настана нощ. Малкият стан край колибата скоро отихна. Ще се чуе само изпращяването на някое клонче под дебнещите стъпки на часовоя. Но колко са летните нощи и как бързо минава сладкият сън в гората. Велко се събуди на зазоряване и стана да отида до извора да се наплиска със студена вода. Още като се изправи, той огледа другарите си, както бяха налягали наоколо. Хеме, един от четниците липсваше. Велко отида до извора и се върна. Нямаше го и сега изчезналия. Беше рожденец. Тома Нерезов. Биваше го за всичко. Велко пристъпи към друг, един от съселените си четници и леко го побутна. Стани суфре. Четникът веднага отвори очи и се изправи. Той нямаше повече от 18 или 19 години, беше усърден момък и пъргав като коза. Велко го подръпна на страна. Ти беше часовой до полунощ, нали? Бех, аз бех до полунощ. Къде е Тома? Младият момък се огледа с очудени очи. Дигна рамене. Не знам къде. Къде отишъл? Докато бех на пост, тук беше. Слушай, Софре. Продължи велко и сякаш бе забравил за изчезналия. Ти немаш пушка, не ли? Немам. Иди веднага в село. Ще намериш дедо Павле Локванец, и ще му кажеш да събере селските старци, и още когато намери от мъжете, да дойдат всички тука. Да не се бавят, по работа ще бъде. Да не се бавят, че ние нямаме много време. Софрони веднага изчезна в близкия храсталак. Велко се отправи. Към часовоя, който от един бряг наблюдаваше през разредените тук дървеса поляните и пътеките на към селото. Той също беше рожденец. Велко направо го запита в село ли отиде Тома? Кога? Часовоят опна ремъка на пушката си, като че ли да провери дали е достатъчно здрав и не отговори. Велко пристъпи още една крачка. Тебе питам, Илия. Говори де. Не знам. Какво не знаеш? Тома си отишъл в къщи. Не знам, не съм го усетил. Ха, ами как пазиш тичетата? Не лъжи, Илия. Лицето на часовоя бледо от бесъние и от утринния хлад, се покри с алени петна. Той пак опна ремъка си още един път. После смъка проговори. Каза, веднага ще се върне. Примоли се. Велко го гледаше мълчаливо. Срамота, рече той. Да бехте си стояли в къщи. От към колибата се дочуха гласове, четниците бяха се събудили. Велко отиде нататък и след малко дойде друг четник, за да смени часовоя. Не след дълго пред велко изкочи Тома Нерезов, срамежливо ухилен. А очите му лукаво се въртяха, велко живо протегна ръка към него. Дай си пушката. Свали и патроните. Усмивката от лицето на Тома изчезна и той колебливо подаде пушката си, разкопча и патронташите. Велко ги дръпна от ръката му. Другите четници наоколо се услушаха. Илия продължи Велко. Ела тука, Дай си и ти пушката, дай и патроните. Двамата четници стояха пред него и го поглеждаха изпод вежди. Велко тръсна и умрук пред лицата им. Никой на сила не ви е довел в четата. Измъкнал се човекът и отишъл по кефа си. Върви си в къщи или където щеш. Аз не те искам в моята чета. Върви си, пушката ти друг ще носи. Който няма пушка и повеки я заслужава. А ти, Илия, един месец ще ходиш без пушка и твоята друг ще я носи. Добре, че си каза истината. Ако щеш, върви си и ти. Той подпря двете пушки на стената на колибата, сложи там и патронташите. Илия отиде и седна в страни, но Тома нито се помръдна и все тъй поглеждаше изпод вежди, лицето му се забули в мрачна сянка. Ти не си ми дал пушката, рече той с надебелял глас. Войводата ми я даде, а ти кога стана войвода и кога? Се едно, кой ти я дал, отново се обърна към него Велко. Не е за тебе, друг ще я носи. А много да не приказваш. Ще те вържа и ще ти. Ударя 25 по задника. Томас се отдалечи бавно на 10 на 15 стъпки и седна там с гръб към четниците. Видяха го как бързо, гневно бършеше очите си. Велко се преструваше, че не го забелязва и му беше тъжно за непокорния. Тома Нерезов беше един от най-будните четници в неговата група. Софре се върна по-рано, отколкото го очакваше Велко. «Ще дойдат», каза задъхан. Виждаше се по лицето му с какво усърдие бе изпълнил заповедта на своя войвода. Велко кимна и протегна ръка. «Ей, там е пушката на Тома!» «Мартинката!» «Вземи я, ти ще я носиш!» «Другата е на Илия!» Софре изблещи очи и не вярваше на ушите си от внезапна радост. «Ами Тома!» Велко не отговори. Старците се зададоха между дървесата един след друг, като да бяха някакво старовремско шествие. Водеше ги Павле Локвенец. Велко скочи и избърза да ги посрещне, да не каже някой, че той от големство ги вика при себе си в гората, вместо да отиде той при тях. Не от големство. Четата не бива много да се показва пред людете. Нейното място е в гората и планината, но ето става той на нозе пред старейте и бърза да ги посрещне. Наскачаха и другите четници, дори и Тома Нерезов се изправи. Хей там, на страна, като котарак, който е лочил млякото и е ял бой. Старейте не бяха сами, дошли бяха с тях още десетина души други, по-възрастни мъже, Дошъл бе и бабин, селският двойвода, но Велко се очуди, като видя между тях и Лозан Конев, мъже на добра. Дошъл си бе той през есента заедно с други горбечи, но и той, и те всички останаха в селото не само през зимата, а и през лятото. Излязла бе заповед от началството, които горбачии са си дошли, да стоят по селата, а тия, които не си бяха дошли, и те да се върнат по селата си. Нужни бяха повече мъже за по-важна работа, а печалби и кярове ще останат на последно място. Насядаха старейте в кръг на тревата пред колибата, седна и велко между тях, а всички други застанаха наоколо да слушат. Рожденци се радваха на младия войвода и го гледаха с гордост. Те бяха чували за неговата храброст и ето още 23-4 годишен, отличен за войвода и техен човек е отрожден. Велко Скорнев започна. Тая гора тука е наша от памти века, откакто е село рожден, ама ние позлатихме турците, за да можем да откарваме на пазара по един товар дърва или въглища. А оня пес Селим искаше и душите ни да вземе. Така е со всичките ни работи и не само в нашето село. Е, народът не иска да търпи повеке, да търпия ги и господари. Свобода иска народът и правда. Затова сме тръгнали и ние, ама сме тръгнали с голи ръце. Тука виждате половината сме наши люде, Това е, кажи го, наша чета рожденска. Едно време, до вчера, наш рожден даваше цели шепи злато на турците, а ако остане турско, и още ще дава. Нема ли да даде нашето село неколко алтана да купиме пушки за нашата чета? Требват ни още четири пушки. Иначе, каква ти чета? и каква ли работа ще вършим, ще ни се смеят людете. Това исках да ви кажа, а сега говорете вие да ви чуя. Бабин какъвто беше бърз и смел в приказките си, изпревари старците. Пушки, ама не е лесно да се намерят, каза той. Пари по-лесно се намират, пушки мъчно се намират. Е, да почнем от по-лесното, пък после ще видим и за по-мъчното. Отговори Велко, но повече за да подбутне старците да се изкажат. Започна най-напред Павле Локвенец, след него говориха и други старци, говориха и други оцелените, обаждаха се и някои от четниците. Говореше се и се повтаряше все същото. Това, което каза Велко и след него Павле Локвенец. Давало е селото, за да позлатява турските еги. Защо да не даде сега, за да въоръжи своята чета? Ще даде рожден, колкото и да са бедни людете му. Пара по пара, аспра по аспра. Ще съберат от цялото село няколко алтана за пушки. Обади се пръв Лозан Конев. Аз ще дам 10 наполеона. Брей, изеднаж 10 наполеона. За него се говореше, че донесъл от горбет, може би до 300 жълтици. Дал му е Господ, сега и той дава. Ето, виждате ли, пари ще се намерят. Добре де! подвикна пак селският двойвода. Пари ще намерите, но пушки къде ще намерите? Седя тука и това мисля. Обади се дядо Павле Локванец. Намислих нещо, ама да видим и вие какво ще речете. Знайте и вие, от татък в полето има две турски села. Близо са едно до друго, бегово и раздел. Турци ли са или са потурчени, кой ги знае, но са зли и проклети за сека християнска душа. Знам ги аз, чувал съм и съм видел. Колко християни са изели тия кучета, брой нема. Влезе ли там наш човек, не се знае веке дали ще излезе жив. Особено сега, както се разбеснели егите. Така е, ама да има некой да отиде там, пушки ще намери и не четири, а може би и повеке. Турците имат пушки и продават, макар да ги купуваме них да бием. И това става като играй пара и злато. Продават, продават. Чуха се гласове. И пушки, и револвери, и барут и куршуми. Продават, ама и много лъжат. Дават развалени пушки. Въглища вместо Барут. Требва очите на четири. Като вземеш, не можеш да върнеш. Ще те пребие, в конака ще те обади. Да, махна с ръка велко, да пресече на дигналата се врява. Да. Знае се всичко това. Добре ни насочи, дедо. Павле, ама да видим сега кой ще отиде до Бегозо и раздел. Един решителен човек или двама, но люде отворени да бъдат, да не сбъркат нещо. Никой не се обаждаше. Не беше лесно да отидеш в Бегово и раздел и не за друго, а пушки да купуваш в това време размирно. Стар Сама Свеке, продума дядо Павле, сякаш да се извини, че караше други да отидат а сам не се решаваше да отиде в тия турски села. Пак никой не се обади. Тихо шумоляха горските листа. Аз ще ида в бегово и раздел, чу се от еднаш глас. Беше Тома Нерезов, прогоненият. Той се бе приближил, но стоеше малко на страна от другите. Велко се обърна към него и стисна зъби, за да не изрече гневни, излишни думи. Очите на Тома горяха, бяха още зачервени от сълзи. От сърцето на Велко се отмести студен, тежък камък. Добре, рече той троснато. Върви, що ми искаш. Ако си намериш другар, вървете двама, но никой по-добре от тебе нема да я свърши. Сам ще ида. Велко се загледа в него една минутка и погледът на сивите му очи стана по-светъл, по-мек. Сетне се обърна към старците. Намери се сгоден човек. Вижте сега вие за парите – но да не се губи време. Станаха да си вървят старците и другите селяни, а Велко задържа селския войвода. Повика по-близо и Тома Нерезов. На товарете, каза той на селския войвода, едно-две добичета с въглища. А ти, Тома, ще се облечеш с удърпани дрехи и ще зацапаш лицето и ръцете си с от въглища. Сиромах човек, дошъл на Агите в Бегово и раздел кюмюр да продава посред лето. Като намериш сгода да отвориш дума за пушки, кажи, че ще ги препродаваш. Така агите по-лесно ще ти продадат. Демек, те не въоръжават гиорите, душманите на султана, а правят търговие. Тома хитро кривеше устни. Велко бръкна в пояса си и му подаде револвера, който носеше забучен там. Вземи да не си съвсем с голи ръце. Ще ни търсиш по посока страхилова нива. Хайде, хайде! повтори след него селският воевода и отмина следван от Тома Нерезов. Велко подвикна след тях. Пратете нещо за ядене, докато сме още тука. Охо! Обърна се бабин. Ние поръчахме още преди да дойдем тука. Нема да ви оставим гладни. Докато още приказваше с тях, Велко забеляза Лозан Канев, който бе застанал наблизо и чакаше нещо. Що има? Оня пристъпи две крачки, изкашля се и рече бързо. Искам да дойда и аз в четата. И от страх да не би велко да му откаже, той още по-бързо додаде. Ти знаеш какво стана с моята къща. Той млъкна и обърна глава в страни. Какво повече да каже мъжът на добра? След смъртта на грешната му жена бяха умрели и майка му, и детето му. Беше доста едър, силен мъж, а имаше защо да мрази турските бейове и агалари. Но Велко му отвърна някак и стихо, срамежливо. «Мене ми са дадени 10 души. Ти кажи на околийския войвода, той да те приеме. Не можеше да приеме в четата си, Велко, мъжа на добра. Нали и той се бе подмилквал някога около тая жена. Не можеше да гледа той смело и открито в очите нейния мъж. А другарите от една чета са другари и в живот, и в смърт, Другари верни, сговорни. Докато чакаха да им донесат храна от селото, четниците се попристягаха за път. Часовоят даде сигнал, че се приближава някой. Велко се отправи нататък и видя как между дървесата се приближаваха насам няколко жени. Носят ни храна, сигурно. Минутка по-късно Велко забеляза по-нататък между дървесата и други няколко жени. Така по две, по три, според както си бяха дружина по махала или по роднинство, надойдоха в гората десетина дванадесет жени. Майки, невести, сестри на четниците рожденци. Не беше дошла само Дона, велковата невеста. Чу се в гората и детски плач. Две от невестите бяха донесли мъничките си деца да ги видят бащите им. Разчуло се бе по селото за рожденската чета и като се нареди да се приготви храна приготвили я бяха и бяха я донесли всички тия жени, които имаха все близки люде в четата. Не се пазеха сега строго от народа революционните тайни, но и целият народ ги пазеше здраво от враг и предател. Пък, що близък беше краят на турската управия, от кого ще се боиш и от кога още македонските планини бяха царство на разбунтувалите се роби. Бързо премина неприятната почуда на Велково и вода. Дошли бяха стари майчици и невести, сестри на другарите му. Е, хайде, нека! Поздравиха го те приветливо, с почит послаха на зелената трева, край извора, софралаци и кърпи, наредиха трапеза. Повели велко войвода и вие всички, момчета. Повелете да хапнем, каквото Господ дал. Насядаха всички, войводата на чело, майките до синовете си, невестите до мъжете си, сестрите до братята си. Тогава една от по-старите жени подигна очи към войводата и попита. «Де ти е невестата, Велко? Не съм я канил да дойде», – отговори Велко, с едва доловима горчивина в гласа си, но не можеше да се познае дали още се сърдеше, че бяха дошли толкова жени в комитския стан или пък от тага за своята невеста. Обади се тогава една млада девойка, дошла при брата си, тихо продума, но всички я чуха, Изтичах да съобщя на учителката, че тръгваме, но тя каза, «Нема да ида там против волята на Велко, а той нищо не ми е обаждал, ами сега», продължи девойката, като видя скръбната сянка по лицето на войводата. «Сега аз мога пак да изтичам, не е далеко от тук. Върви, върви! Побързай!» Чуха се гласове от всички страни. Девойката скочи и припна като сърна между дървесата. Велко наведе глава, за да скрие радостното си смущение. Хайде, Велко, подкани пак една от по-старите жени, тебе ти се пада да благословиш трапезата. Велко пръв се прекръсти и обедът започна. Тихо издържано се хранеха всички, никой не посягаше лакомо, макар да имаше вкусни неща на трапезата. И всички бяха повече внимателни към другоселците в тая рожденска дружина. Не вървеше и разговорът, макар да се бяха събрали толкова люде. Жените гледаха своите близки люде тук, гледаха ги с обич и скръп, не можеха да им се нагледат. Отдалеч още усеща и знае женското сърце. Какъв огън се надигаше от всички страни над родната земя и на къде бяха тръгнали тия скъпи техни люде, колцина от тях ще минат живи и здрави през огъня. Зададе се между дървесата учителката, надянала на ръка шарена турба. И тя носи хляб на мъжа си. Девойката бе взела малката ищерка и вървеше след нея цяла светнала от радост. Дона и Велко не бяха се виждали повече от месец време. Той едва едва и се усмихна. Да не покаже слабост, но лицето му, колкото беше загоряло от слънцето, стана тъмно алено. Дона взе детето си, приближи се и седна до Велко. Тогава пак една от по-старите жени каза. Е, Велко, не ли виждаш, че е хубаво, като се събрахме да се видим, а ти не искаше и да ни се обадиш? Велко не отговори веднага, после дигна лице и светналите му очи се зеленееха от горските листа и треви наоколо. Е, стара майко, чувал съм баща ми, даме Скорнев, да чете в Евангелието за Божия син. Не знам дали съм запомнил добре, но там Христос казва, който тръгне след мене, нека забрави майка и баща, жена и дом. Така сме и ние сега. Така разбирам аз, стара майчице. Като видя Велко, че вече никой не посягаше към трапезата, изправи се и рече, време е за нас да тръгваме. Някой от жените проплака, но бързо сподави плаче си. Зачу се тих, бърз говор, поръки и нараки, поздрави и благослови, топъл шепот. Дона и Велко се видяха сами един срещу друг. Тя държеше детето си на ръце, но не сваляше очи от лицето на мъжа си и през погледа и се изливаше като поток от светлина цялата й душа. Велко с Богом Доне. Твърд човек беше той, а две сълзи уросиха гъстите му млади ресници. В началото на лятото в Дебрища пристигна Даме Груев – след Смилевския конгрес, той заедно с другите двама членове на щаба и една чета от 20 души обикаляше планинските райони на Битолския окръг, за да ръководи и наблюдава отблизо подготовката сред народа по многобройните планински села. Преспанската околийска чета придружаваше Груева и другарите му през целия железнишки район, с нея той обиколи и близките околности на Дебрища, но в селото влезе сам излязал бе да го посрещне само Йоля Ядрев, който го доведе в старата къща на Кузма Велянов. Още не беше съмнало и Груев легна да поспи в по-малката стая на тоя изоставен дом. Няколко часа по-късно го събуди някакъв тих, еднообразен шум, който идеше от към съседната, по-голямата стая. Груев стана и се ослуша. Чуваше се тихо, глухо стържене. Той отвори полека вратата на стаята и излезе в трема пред къщата, но в тоя миг се отвори вратата и на съседната стая. В трема излезе и Ядрев и тихо рече «Тука сме, господин даме». Влязоха заедно в съседната стая. Насреща под ниския таван на мрачната стая бяха застанали Борис Глушев, Мило Жванков, Кузман Велянов, един от калфите му и други двама мъже, местни люде. Те всички бяха станали да посрещнат Груева а Борис Глушев го виждаше за пръв път. Груев беше облечен в шаячна четнишка куртка и шаячни панталони с подковани опинци. По него не се виждаше никакво оръжие. Пушката си бе оставил при четата, а револверът и патронташът, които носеше, бяха скрити под куртката му. Беше гологлав и наскоро подстриганата му коса беше леко разчорлена. Лицето му беше бледо и изглеждаше и доста слабо поради дългата, леко раздвоена брада и големите едва завити нагоре мустаки. Широко и открито беше челото му и под него светеха тъмните му очи с внимателен, съсредоточен поглед. Даме Груев погледна към пода. Козман рече цял засмян. Довършваме го. Още малко остава. Искахме да ти го покажем съвсем готов. На пода лежеше търкулнат доста дълъг пън, Груев се усмихна едва едва. Това беше един дървен топ. Изгладен беше от всички страни, виждаше се и гърлото му, не много широко, ала отворено застрашително на среща. Груев беше винаги склонен към шега, но тоя път премълча шегата, която дойде на езика му. Свършено е с империята на султана. Кузман цял сияеше. Той беше майсторът на тоя топ. Той и по-старият му калфа, който стоеше сега там с един железен обрач в ръцете си и бе забравил за няколко минути топа. Влязал бе тук самият Даме Груев, най-главният двойвода. Около дървения топ бяха разхвърлени и други няколко железни обрача. Груев каза, е добре, добре, с тия обрачи. Здраво нещо ще стане. Поздрав ще бъде от топа на Боримечката. Усмихна се Борис. Как поздрав, възрази веднага Кузман, като долови, че Борис се присмива на топа му, това нещо ще изгърми стотина пъти, пък каквото ще да става. Затова аз направих гърлото му по-тесно и четири железни обръча ще му набие. Да има време, още неколко ще направя. Дънери има, но не знам дали има още време. И той погледна Груева. Не го питаше той дали има още време, за да направи и други топове. Груев нищо не отговори. Решено бе на Смилевския конгрес да се пази в тайна денят на възстанието и можеше да го реши и да го знае само главният штаб. Насядаха всички, а Кузман пошушна нещо на калфата си, който веднага излезе, за да засили вън, в дюкяна пред къщата, поставената стража, която пазеше Груева. После Кузман каза, «Тука сме всички, но може да дойдат и други некои от по-верните люде». Вън момчетата знаят кого да пуснат насам и кого да не пущат. Груев кимна мълчаливо и спря поглед върху Борис Глушев, мъчеше се и изглежда да си спомни дали го е виждал друг път, но Борис изпревари въпроса му. Аз съм учител тук, господин Груев. Казвам се Глушев. Сега пък Груев го изпревари на свой ред. Борис Глушев, нали? От Преспа. Син на Лазар Глушев. Как е баща ви? Познаваме се ние с него отдавна. Ами как сте попаднали тук, на село? Той ми е зет, побърза да се похвали Кузман. Донесоха го една нощ ни жив, ни умрел, щерката ми го излекува и после ги оженихме. Груев слушаше и не сваляше очи от Бориса. От това, което чу и което виждаше, той знаеше вече всичко за Бориса, знаеше най-важното. И рече – Добър син е отгледал Лазар Глушев. По свой път се опитваше Борис да проникне в душата на Груева и като срещаше погледа му. Той се удивяваше на този ясен и чист поглед. Всичко е ясно за тоя поглед, мислеше си Борис. Нема за него никакви загадки и проблеми Груев започна направо и сякаш потвърди мисълта на Бориса. Искате да знаете за възстанието, кога ще го започнем. Ще ви се съобщи на време. Гответе се, гответе се, това е сега най-важното. Да не се губи минута време. Има и друго важно нещо за вас. Вашето село ще бъде крепостта на целия железник. Вие сте тук, на вратата на железник, от тук минават пътищата и за преспа, и за битоля. Колко души ще излезат от вашето село, Кузмане? До 200 души ще излезат, господин Даме, а може и повеке, отговори Кузман и веднага добави но няма пушки за всички, няма оръжие. Това е обща болка. Но вие няма да прибирате всички мъже в четите. Младите само и които немат големи челеди. И които искат, които сами искат. Всички искат, господин Даме, каза Кузман. Кой ще ги спре? Груев нищо не отговори. Сет не попита. Колко пари имате в касата? 70 лири, отговори Банков, който пазаше комитетската каса. Съберете още, рече Груев и повтори. Съберете още. Сега е време. Изпратете в България да ви купят пушки. Изпратете некого там. Идват насам чети от наши и тамошни люде, ще дойдат още и ще ви донесат пушките. Ами дали сте помислили как ще действате в деня на възстанието? Ще вземем казармата, отговори Козман. Ще изчистим и заптиите, допълни Йоля Ядрев това не е достатъчно за Дебрища, каза Груев. Дебрища ще бъде крепост за Железник. Помислете и за това. Ще ви се изпрати и помощ. Сами не ще можете. Ще ви помогне целият Железник. Кузман попита. Ами нема ли да ударим преспа? Не. Поклати глава Груев. Ние ще се дигнем и повече ще се отбраняваме. Да издържим по-дълго време и да не даваме излишни жертви. Той побутна с ръка търкулнатия на пода топ. Е, харно, на местото си е тук, в дебрища, но да беше железен. Ех, немаме ние железни топове, немаме. Всички се загледаха в дървения топ, който лежеше на пода като заспало чудовище с отворена уста. Кузман и другите трима местни мъже го гледаха с радостна гордост и с нескрити надежди, като че ли беше някакво въплъщение на утрешни победи. Кузман плесна с длан провъртения дънер и помръдна устни, сякаш предвкусваше сладостта на победата. Борис Глушев гледаше топа с весели очи, като да беше някаква любопитна играчка. Мрачно се взираше в дънера Милош Банков, в това грозно оръдие на тиранията и насилието на омразата между людете. Ала и той се готваше да бие султана с него. Спрял бе поглед върху топа и даме Груев – ала мисълта му бе отлетяла далеко напред. Въстанието беше решено. Неговият ден наближаваше, но той виждаше, може би, поражението. Не се помрачи и сега неговият поглед. Кузман се размърда по чеса без нужда брадата си и току попита «Господин даме, а некой отвън дали ще ни помогне?» България, дедо Иван, Груев дигна към него очи. Говори се подобно нещо и навсекъде да ме питат. А ние казахме още като започнахме. Ще се осланяме на своите собствени сили преди всичко. Излизаме да се борим пред очите на целия свет за своето право и нека ни помогне всеки, който мисли за право и правда. С каквато и да е помощ. Милош Банков замахна широко с ръка, преди да заговори и рече: Не разчитайте на чужда помощ. Сами и каквото направим, ще си бъде за нас. Ако тръгне насам българската войска, ще тръгне и гръцката, ще тръгне и сръбската, а ще дойдат даже и ернотските бейове да късат живи части от телото на Македония. Тук ще стане свободна Македонска република и ще се обърнем ние към всички балкански народи. Ето ви нашата братска ръка и нека живеем като братя. Така разбирам аз нашата македонска политика. Да, кимна с глава Даме Груев. Това е нашата политика. Кузман Веленов наведе очи. Той не получи ясен отговор. Груев сложи ръка на коляното му и се обърна към всички. Ние ще възстанем. И ще турим здраво начало на Македонското освобождение. Кузмане обърна се той към коларя. Не знам докъде ще стигнем сега, но ние вървим по сигурен път към свободата на Македония. Нема да отиде на празно нито една капка наше кръв. Не стига ли това за нас с Тебе, кузмане? разклати живо коляното на коларя Груев, после отправи очи и към другите трима местни люде. Стига и престига. Удари си умрук, коларят дървения топ, капки поти избиха по широкото му чело. Груев се обърна към Милоша Банков сти глас, като да размишляваше гласно. Велика е народната вера. В нея е винаги плодът на бъдещето. Тя събира копнежите на всички сърца и побеждава дори с такъв, дървен топ. Борис Глушев притисна ръка на сърцето си. Бих искал да погледна света еднаш с вашите очи, господин Груев. Груев го погледна и се усмихна едва едва на младъжката му възгорженост. Драго му беше негли да погледа лицето му. Толкова младо още. Макар и самият той да беше едва на 32 години. Твърде стар се чувстваше вече той на своите 32 години. Промъкваха се през малкия двор, и тихо влизаха в стаята един по един още десетина 15 души от най-верните люде на организацията в селото. Груев забелязваше всеки влязал селянин и намираше сгода за всеки го да го подхване и увлече в общия разговор. По едно време Кузман се погледа весело и рече «Сега, както сме се събрали тука, да дойде и узбашията с кера си, от еднаш може да вземе главата на комитета в Дебрища. Това сме си ние, тука». Тебе, господин даме, няма да те закача. Ти си и ни гост. Избухна смях, но Груев заговори и пак всички отихнаха. Имате ли в селото турски макерета? Чуха се гласове от няколко страни. Имаме. Как да нема? На първо место Анте Богив. Кой е той Анте Богив? Попита Груев. Селският ни чурбаджия. Започна Кузман. Ханджия е тука. Близо е до моя дюкян. Той от проклетия пакост още не е направил, ама може и да направи. За него парата е всичко. Сложете му оглавник, каза Груев. Какъв оглавник, дигна рамена Кузман. Рита като магаре. Такъв понекога е по-добре да го уловиш за кисията, отколкото да му вземеш и главата даже, каза Груев. Нарадете да не стъпва човек в хана му. Ще стане по-послушен, вервам. Още повеки ще го хване бесът. Обади се Йоля Ядрев. Знам аз какво трябва за него. Него само черната дупка ще го оправи. И току се сопна Йоля на Кузмана. Не искаше ли преди време да изпрати Аскер в градската махала, а там беха двете чети? Тогава рече Груев тихо, но гласът му се чуи из цялата стая. Ако е такъв, може да мине и под нож. По гърба на Борис Глушев мина студена тръпка, но преди него се обади Ванков, непримиримият враг на селския чурбаджия. Не, не! Да опитаме първо с хана. Ще миряса, щом престанат да текат грошове в кисията му. Груев нищо не каза. Не се опита да оправдае или смекчи страшните свои думи. Да мине под нощ, те трябваше да запазят силата ой, да бъдат чути с всичката им сила. Той бе приел в сърцето си суровия, страшния закон на борбата, стремеше се да подчини и бе подчинил на него всичко в себе си и всичко вън от себе си. Оттам идеше неотразимата сила на погледа му, силата, която се чувстваше във всяко негово движение, в звънкия му глас. Той не искаше нищо за себе си, а това беше друга сила в него. Това знаеха всички люди, които се срещаха с него, знаеха колко сдържан беше той във всички човешки склонности и слабости. Груев сега обикаляше всички райони на Битулския окръг, дето се очакваше да се развият предстоящите събития и навсякъде даваше силен тласък на общата подготовка на възстанието с всяка своя дума. Простите люде по планинските села му вярваха и му се подчиняваха. И Кузман Велянов, и Йоля Ядрев, и другите неколцина от ръководството в Дебрища, а с тях Иванков и Глушев като че ли едва сега, след Срещата им с Груев, виждаха селото и неговата околност, виждаха людете, които се събираха пазарен ден от целия железник или минаваха от тук, за да идат в града. Ами Дебрища наистина беше крепост на железник. Кузман докара с Кришум още един дънер в старата си къща и започна да го провърта с по-големия си калфа, да дебрища да има поне още един топ. Още първия неделен ден след срещата с Груев Кузман, излезе да пообиколи нивиците си. Тръгнаха с него и двамата учители на празнична разходка и с на селото. Пътят за Преспа и за Битоля от татък градската махала минаваше по широкия гръб на една височина и след това от еднаш слизаше в една неголяма долинка край реката. Това беше местността на Долец. От двете страни на среща се издигаха каменисти стръмнини и тук можеше да се мине само по пътя и по реката. Тук трябваше да се затвори най-напред пътят. Един окоп ще се изкопае като преграда на самата височина, преди да хлътне пътят в долинката. Ала малко по-назад, от към дясната страна, планинските височини се бяха дръпнали доста надалеко и се отваряше на югоисток широк простор. Та се виждаше далеко по Преспанското поле. Тук беше разполе и цялата местност нататък беше хълмиста, неравна, пресечена с долове, но беше отворена от към полето. Виждаха се долу двете турски села Бегово и Раздел и други села нататък. Хълмищата, които се спущаха на към полето, бяха голи, промити и разядени от дъждовете, а някога тук е ширила гънки Стара гора, чак до Бегово и Раздел. Турците от тия две села бяха опустошили гората и бяха я палили на два пъти. Тука ни е слабото место, рече Кузман пътя ще хванем, ама от тука могат да ни се качат горе и пет табура с кер. Тука ще сложим топовете, та ще бием, чак бегово и раздел. Село Дебрища беше добре запазено от всички други страни. Нужно беше да се завардят с по 3-4 пушки още няколко пътеки и долища из планината наоколо. Тримата стратези се върнаха доволни в селото. С няколко стотици пушки Дебрища ще се превърне в истинска крепост. Добри люде, добри мъже имаше, а нямаше пушки. Още на другия ден на тезгяха на работилницата на Кузман Велянов се появи един малък тефтер от груба, грапава хартия и съшит с бял конец, а върху него беше сложен току-що на острен молив, отдалеко се белееше дървото му, грубо издявано. Пръв дойде Стрико Евтим Търпев, кокалест як мъж с прошарени мустаки и румено широко лице. Преди време в неговата къща бе гостувал Делчев и Стрико Евтим бе му казал. Като те гледам, господин Гоце, какво ли ще се жаля аз? Стрико Евтиме бе му отговорил апостолът. Който се е, прежалил еднаш, може да дели Мегдан и с небесните архангели. Влезе Стрико Евтим търпе в работилницата и още от вратата бръкна в пазвата си. И извади една кирлива платнена кесия, завързана с дълъг черен гайтан. И почна да я развързва. Кузман излезе напред да го посрещне, приближиха се двамата към тезгяха и Стрико Евтим сложи там до тефтера шест златни лири. Пиши, Кузмане. Кузман се наведе, наплюнчи молива, наплюнчи го още еднаш и писа. Сетере ефт, търп шест луа, те бяха някакви подобия на букви и само той Кузман можеше да прочете написаното. Стрико Евтим попита, ще има ли за една Маликерка. Е, може да има ефтиме. Ще видим как ще ги вземем. Гледай да има. Пък може и да прибавя нещо. Ще намеря под камен, под дърво. Къщата ще си дам, бре. Прежалил съм се веке аз. Не след много време в работилницата влезе Блажи Рилков. Бос гологлав с разгърдена риза и цялата кръпка до кръпка. Млад човек беше свенлив. Имаше три дребни деца, и по цял ден се бореше с планината. Вадеше камък, печеше и вар. Той стискаше с шепата си, корава и грапава като керамида, две бели меджидии. И каза срамежливо на Кузмана, с тежкия си труд ценеше той парите. Ще може ли с тия пари? Стрико Кузмане, един пиштов за мене. Коларят се загледа в него и рече. Деца имаш бре, блаже, дребни. Ако тръсна глава блаже Рилков, Погледа го още някое време Кузман колебливо и току на плюнчи молива, записа блок рил две бъма и справи се коларят. Погледна пак червеникавите рошеви коси на бедния човек, който не смееше да подигне лице към него от сиромашки свян, сложи ръка на рамото му. Блаже, за тебе ще има пушка. Аз ще ти намеря. Ще отделим от общото. И това е много, дето си донесъл. Очите на Блаже Рилков, сини и леко премрежени от тежък труд, се напълниха с влага, но и се смееха. За пушка той не бе посмял и да мечтае. Същия ден в работилницата на Кузман Велянов влезе Гюрчин Пупев. Мушнал и двете си ръце в пояса, стои до тезгяха и мълчи. Кузман го попита. Какво ще кажеш, Гюрчине? Какво да кажа, като немам език? Завъдил бе той овци и кози, с тях живееше. Отдалеко миришеше, цял на съсирено мляко, дрехите му лъщяха по лактите и колената, и поясът му отпред цял зацапан, мазен. Такава беше работата му, не щеше той от никого даром хляб за осемте си деца и те с него в планината по цяло лято. Ти знаеш, Гюрчине, подкани го на ново Кузман. И Гюрчин от еднаш се реши: Знам аз Кузмане, ама да видим ти какво ще речеш. Немам аз сега ни грош. Не може ли на Вересия, бре, брате? Или да има някой да купи неколко от овците ми? И аз искам да се запише, Кузмане. Виж, Гюрчине, потърси колай. Тойят е тефтер, е народен. Не мога аз на своя глава. И това е. Пари требват пари. Гюрчин Пупев въздъхна издълбоко, погледа се и си отиде. Късно след обед, тоя ден, в коларската работилница влезе Стрина Злата Секулева. Малко преди това би клепалото за вечерня и Стрина Злата, изглежда, бе тръгнала за в църква. Преди три години турци бяха убили единствения и син, дойче им по пътя за преспа. Други деца тя нямаше. Беше и вдовица, то остана сам сама на този свят. Колко и беше нужно да се прехрани и ходеше много по църкви и манастири. Миналото лято бе ходила чак на светинаум ум, от татък Охрид, а това лято се канеше да отиде на Трескавечкия манастир край Прилеп. Малко преди да влезе тя в работилницата, влязал бе там и Оля Ядрев. Та те двамата с Кузмана посрещнаха старата жена. Тя поздрави и тук у на края на черната кърпа, с която беше пребрадена, развърза го и извади оттам една златна пара. Сложи я на тезгяха. Беше турска лира. Навела очи, злата Секулева каза и гласът ти трепереше. Да беше жив мой Дойчин и той сега би бил с вас, ама като го нема, рекох аз, майка му, запишете тия пари на негово име. Дойчин Секулев. Рекох да ида до Трескавец тая година, но ще ида друг път. Отиде си тъжната жена кротко и тихо. Кузман наплюнчи молива, за да запише името на Дойчин Секулев. А около него Йоля Ядрев място не може да си намери. Ето, увикаше той, какви люди дават пари, от залака си делят и от всякакви свои нужди. И ако не взема аз от Анте Богев още сто лири, да не съм Йоля Ядрев на този свет. Или пък ще го скрия в черната, барем да не и тежи такава мърша. Кузман се изправи, затворите в тера и го скри в едно здраво съндъче там заедно с Молива, да бъде под ръка. Сет не каза. Ще му вземем още сто лири, но нека мине некое време, да види как ще му е, като не стъпва човек в хана му. Борис Глушев минаваше по селския площад и го срещнаха съпрузите ничови. Учебната година бе свършила, но те още не бяха си отишли в града, както винаги след изпитите. Борис ги поздрави и бързаше да ги отмине, но госпожа Ничова го засипа с думи и го спря. Какво господин Глушев? Вие още ли сте тук? Защо се бавите в града ви чака отворена къща? Баща, майка, ще си отидете на готово и само си губите времето тук. Ние от четири дни се готвим и все не можем да тръгнем и само да знаете как се ядосвам, главата ми ще се пръсне и съня си загубих. Бехме дали още миналата година, три агнета да ни ги гледа Гюрчин Пупев и станаха цели овци, остригахме ги и дадох на баба Мария, и улова да ми преде от вълната за чорапи на Тома, по два чифта за него и за децата, а тя все не може да стигне. Какво прави тая баба и вкъщи не се завърта, оттам идем сега. Тома Ничов стоеше до нея и смирено слушаше. Той беше доста закръглен мъж, строг и важен, почиташе жена си точно според писанието. Слушаше я смирено и Борис. Госпожа Ничова беше нисичка, дребна жена, Махаше бързо-бързо късичките си ръце, лицето и из си издути бузи цяло се движеше, дори и штръкналият и нос вземаше участие в бързия и говор. Най-сетне Борис използва една къса пауза и понечи да си тръгне, но учителката тоя път го хвана за ръкава, протегна към него лице с ококорени очи, тайнствено му зашепна. Какво чувате, господин Глушев? Тук се говорят страшни работи. За това съм болна чак, че не можем да си тръгнем. Ами вие защо се бавите още? Имате млада жена. И то в положение. Как я държите в тия страхотии? Всички говорят, че ще има възстание. Не сте ли чули? Целото село говори и Аргир каза. Да си вървим заедно. Вие нямате много багаж, ще можем да сместим с него и нашата вълна много место заема. Ние нямаме къде, много на с децата, а вие не дръжте тук повече жена си, вие мъжете, не знаете какво е това за всека жена, може да се оплаши от нещо и да се случи нещастие. Най-сетне Борис успя да се измъкна от тоя словесен порой, чийто празен шум дълго звуча в ушите му и след като се раздели с двамата загрижени съпрузи. Но той се върна веднага в къщи. Ружа беше бременна в последните месеци, а те двамата никак не бяха говорили досега за нейното необикновено положение. Тя беше селенка и знаеше, че това си беше женска грижа, дори беше срамно да се говори и със собствения мъж за бременност и раждане. Така си мислеше и той, че това бяха женски грижи и женски тайни. Ала сега от еднаш се оплаши за ружа. Той я завари в стаята им на горния кат, все и заета с тия, тайнствени приготовления около предстоящото раждане тя шиеше или плетеше нещо, но винаги го скриваше и той не знаеше какво шиеше, какво плетеше тя по цели дни. Скри тя нещо и сега, като влезе Борис в стаята. Лицето й бе погрозняло, с подути устни и носът й се бе разширил, само очите й бяха си останали все тъй хубави. Борис не мислеше нищо за детето, което щеше да се роди, но като виждаше погрознялото лице на жена си. Сърцето му се изпълваше с милост към нея. Не съжаление или съчувствие, но някаква особена, дълбока обич. Как не бе помислил до сега за нея и трябваше да го подсети ничова. Той започна направо. Руже, тук може да станат некои работи, народът се готви. Знам, и гласът ти бе станал по-тих, по-дълбок, но и някак отпаднал. За тебе ще бъде по-добре да идеш при мама в града. Тя го погледна оплашена, попита. Ами ти къде ще бъдеш? Аз. Ще дойда и аз, но... Аз трябва да бъда тук. Ще си бъдем заедно. тук ще си стоим, каза тя, и колкото да беше тих, и ме гласът и Борис почувства, че отговорът ти беше решителен. Той се опита да я разобеждава. Тук ще бъде по-опасно, село е. Планината сме. Тя го прекъсна със същия тих глас, и със същата решителност. Както ще бъде за целия народ, така ще бъде и за нас. Това беше пак отговор на Селянка. Тя вижда у своите люде най-сигурна опора и не иска да се дели от тях ни за добро, ни за зло. Борис вече не заговори с нея за града. Отиде само той за една седмица и пак се върна в дебрища. Старите не се и опитаха да го спрат. Като се върна, той не завари в селото милош Ванков, който бе заминал за България по канала на организацията с 250 лири селски пари за пушки и патрони. В тефтера на Кузман Веленов бяха записани само 58 лири, повечето от горбачиите, които се бяха върнали в селото Тая Пролет. Никой вече не влизаше да запише. Нямаше пари народът. Готови бяха мнозина да продадат едно или друго или нещо от живата си стока, но никой нищо не искаше да купува сега, не беше време за купуване и събиране на имот. Малко пари за оръжие се бяха събрали, а време за губене нямаше. Аз ще ги допълня до 60, каза Кузман. Повече не мога. Пушка аз си имам, имам и револвер и всичко. Всички бяха дали колкото можаха. И преди бяха давали много пъти. В касата имаше и други 70 лири. Къде чак в България за пушки са 130 лири? Йоле и Адрев все това повтаряше. Ще влезе у ханджията. Ала неочаквано сам Анте ханджията дойде в работилницата на Кузман. Започна да се кара, но и да се моли. Ето три пазара човек не е стъпил в хана ми и никакъв човек не стъпва ни в хана, ни в механата. Пазарджиите връзват добитъка си по дворищата наоколо, секи им отваря портата си. Ще ме погубите, бре. Това е ваша работа, комицка, само вие можете да я наредите така. Е, кажете, що искате от мене, бре. Ще ти кажем, дедо Анте, отвърна Кузман. Що ми искаш, ще ти кажем. Най-напред ще си затвориш устата за нас и ще си гледаш работата. Чакай, чакай. Не ли искаш да ти кажем, що искаме? Искаме от тебе и сто лири. Иначе още сто години човек няма да стъпи в ханати. Кузман очакваше, че ханджията ще избухне, ще вика и ругае, но Анте Богев не избухна, само долната му на увисна и започна да трепери, а гърдите му все си свиреха. И рече неочаквано тихо. 20 лири ви дадох. Не ли ви дадох 20 лири? Даде, още сто ще дадеш. Започнаха да треперят и дебелите провиснали бузи на ханджията, но той пак тихо каза през няколкото проядени зъба, които бяха останали още в устата му. Ще дам, ама преди това ще питам и башията горе в казармата. Обърна се да си излезе, но се спря на прага и дигна към Кузма на ръка с разперени пръсти. Само пет ще ви дам, за да си купите. Ния спра повеке, чули, ела да ги вземеш. Кузман нищо не отговори. Ханджията си излезе. Минаха още два дни. Кузман Велянов вече съвсем затворите в тераси. Дойде пак и Ядрев, и пак рече. Ще влезе у ханджията. Е, па влез, отвърна тоя път Кузман. Но да бехме попитали даскалите, да не сбъркаме нещо. Какво ще ги питаме, махна ръка и оле. То си е наша работа, селска. Тоя ден околийската чета беше горе, в неговата кошара. И Оле едвам дочака да се стъмни. Войводата му даде четирима от четниците и Оле ги поведе към селото, както бяха в комитското си облекло, с оръжието. Тъмно беше, но селото беше още будно, светеха прозорци по всички къщи, мяркаха се люде по дворовете и оля мина с четниците по малкото мостче на реката и оттам веднага влезе в улицата, на която беше къщата на Анте Богев. Петимата мъже се движеха един след друг край стените и плетищата. Портата на ханджията беше здраво затворена. Прескочи Йоле високата стена и отвори отвътре ръката порта. Влязоха и четиримата четници, но един остана да пази в двора, а другите Йоле поведе към къщата на ханджията. Светеха и там прозорци на долния кат. Йоле отвори направо входната врата и четиримата мъже еднаш изпълниха широката предна стая. Тук беше цялото семейство на ханджията. Никой нищо не продума, само снахата на ханджията тихоахна. Антебогев седеше на едно столче до огнището. Там в една широка тава къкреше и дигаше мехури гъста каша. Пред огнището бе свила, но зе старата ханчийка. Само тя се извърна назад и викна. «Що е това да види Господ?» Влизате в чужда къща като хайдуци. Ханджията не се помръдна от мястото си и гледаше неканените гости изпод вежди. Гърдите му свиреха равномерно и все по-остро. Въгъла на един широк одър с нахата на ханджията приспиваше най-малкото си дете – а и другите и две деца седяха там, на одара, чакаха да се свари кашата. Йоле каза, «Може и хайдуци да сме, бабо, но ти не викай, да не става нужда да ти запушвам гърлото». Той пристъпи и се спря близо до ханджията. Стана прав и анте Йоле приближи лице до лицето му, давай парите. «Сто лири?» Каза, но тие, «Немам, бре». Как и сто лири, така ли лесно се намират?» Оля посегна към пазвата си. Няма да те слушам. Не съм душил за кавга. Давай парите или жив човек тука няма да остане. И децата ли бре, викна Ханджията. И хи, свиреха гърдите му. И децата. Старата жена се преви надве пред огнището и започна тихо да нарежда. Иоля бе сложил ръка на камата си и чакаше. Минаха няколко безкрайни мигове. Трите деца гледаха от одара и не разбираха какво ставаше с големите, с тия страшни чужди люде, но в очите им се набираше ужас. Най-голямото вече кривеше устни на плач. Старата ханджийка не преставаше да стене, да кълне и нарежда. Снахата, дребна, все още млада жена, не можа да издържи повече. Тя каза с пресъхнало гърло, дори гласът ти сякаш проскърца. Дай им, татко, пари ще ни изколят. Не виждаш ли? Децата, ханджията не се помръдна от мястото си. Той гледаше и олета с очи, помътени от страх и ярост, едрото му лице посиня и цяло трепереше, веждите и мостаките му изглеждаха по-бели, остро, пронизително свиреха гърдите му. Ихи! Но той продължаваше да стои на мястото си. Тогава снахата мина през стаята и влезе в съседната стая тихо проплака след нея най-малкото и дете. Ханджията изви бавно глава след нея и я чакаше да се върне. Младата жена скоро се показа отново. В ръцете си държеше нещо, завито в пъстра кърпа и мълчаливо го подаде на Юлета. Чу се тих, едва доловим и сух металически шум. Старият наблюдаваше всичко това и сякаш не разбираше какво става, после викна. Какво правиш, Мори? 120 лири са вътре. За това ли ти ги дадох да ги пазиш? 120 са. Младата жена се върна при децата, прегърна ги с двете си ръце. Йоле бързо развърза кърпата, погледна парите и пак я върза. Сложи я в пояса си. Ханджията повтори с потих глас. 120 лири са. Не ги вземаме за себе си, рече Йоле. Като се освободи Македония, ще ти ги върне. А сега? ако ви е мил животът, ни гък, ни мък, той се загледа в стария ханджия и добави. Ти нещо не ми харесваш, дедо Анте. И Оле се обърна и излезе следван от тримата четници. Като излязоха на улицата, събра четиримата си другари под едно дърво малко понадолу край от срещната стена и тихо им пошушна. Чакайте да видим сега какво ще стане. Не мина много време и от портата си излезе хаджията с запален фенер, и тояга в ръце. Йоля направи знак с ръка на другарите си да почакат и тръгна с тихи стъпки след стария ханджия. Бързо го настигна. Къде де до Анте? Ханджията удари тоягата в земята. При юзбашията е ето къде. Душата ми изеде ти. И всички вие, хайрсъзи, хайдуци, ще му кажа, че ме обрахте. Върни се, дедо Анте, каза му тихо Йоле. Там аз няма да те пусна, върни се при внучетата си. Нема да се върна, изхриптя ханджията. И извади бързо камата си и я заби дълбоко в гърдите му. Чу се, глух, пресекнал вик, паднаха на земята, тоягата и фенерът, който веднага огасна, и измъкна камата си и пак я заби в гърдите на ханджията. Сега Анте Богев не издаде никакъв звук и падна с подвити колена. Камата остана в ръката на Йоле. Той се наведе да види лицето на стареца, чернееше се устата му отворена. И обърса камата от дрехите му и я прибра в пояса си. Върна се при четиримата четници и само това каза. Очисти се най-сетне селото от него. Проточиха се петимата надолу, по улицата, и скоро изчезнаха в тъмнината. Рано на другата сутрин дойде чуши над Хасан с двама заптии да пита и разпитва двете жени за убийството на ханджията не казаха нищо ни старата ханджийка, ни снахата. Само дигаха рамена. Не знайме кой го уби. Излезе и не се върна. Нищо не знайме ние. Така бе подучила снахата свекървата си. Същия ден Милош Банков замина за България. Турците не предприеха нищо около това убийство. Чулшинът искаше да задържи Кузма на Веленов, Юлета Ядрев и още неколци на други селяни, но Мюдюринът махна с ръка Остави. Какви доказателства имаш срещу тях? Нищо няма да ти признаят. Комити били. Те всички са комити сега. И той излезе да се разхожда по селския площад, тъжен и отекчен. Чулшина тръмжеше и след него. Но сам нищо не можеше да стори. Псуваше и се закамваше на всички гиори. Всеки ден, когато Аскерат беше в селото и точно на зале слънце, горе, на височината, при казармата започваше да свири войнишка тръба. Самотен и строк се носеше на целото проточеният зов на тръбата. Аскерът се събираше на вечерна молитва. Скоро след това в околните височини отекваше вик от стотина гърла. Падишаха мъщок и аша, 93 власно и враждебно ехтяха тия звуци. Той е вик във вечерния час и до неотдавна селото се спотайваше под тях със страх. Ала сега отдолу, от към селото, им отвръщаше гневен ропот. Мъжете поглеждаха нагоре изпод вежди, стискаха и умруци и псуваха султана и аскера му. Жените кълняха гласно, та се чуваха клетвите им по дворовете и през кривите селски улички. Куршум да запуши гърлото ви, пусти да опустейте и вие, и султанът ви. 93 падишаха падишаха и аша. Да живее нашият падишах! Още от началото на лятото над цялата страна се носеха тревожни мълви и всякакви думи, страшни и радостни в същото време. Правеха се всякакви догадки за предстоящите събития, определяше се денят на възстанието, прославяха се бъдещи герои и непостигнати още победи, предричаше се неминуема гибел на вековния тиранин и край на черното робство. Поробеният народ се готвеше открито за борба, и чакаше нетърпеливо съдбоносния час. Най-голямата грижа беше за оръжието. Купуваше се в големи количества брашно и сол, също и всякаква друга храна, която можеше да се пази за по-дълго време. Пазарите по градовете никога не са били така многолюдни, пътищата по цялата страна така оживени. Плодородието от тая година беше голямо, бързаше се и с жетвата, да се прибере по-скоро хлябът докато людете са още по домовете си. Оживяха и нощите и сън, не ги ловеше людете в тая обща възбуда. Планините бяха пълни с мъже, въоръжени с всякакво оръжие, дори и само с по една тояга. А всеки ден и всяка нощ прииждаха нови борци от градовете и салата. През редица нощи от преспа излизаха големи групи младежи, пък и по-стари мъже на път към Железник и към други планини наоколо. Напущаха града шумно, с викове и песни, излизаха с тях да ги изпращат близките им, и те с радостни викове и песни и благословие за победи, за щастливо завръщане. Мнозина през панци минаха през дебрища. Като знаеха, че тук беше Борис Глушев, те го търсеха да ги препраща по четите. Сега той отсъстваше от къщи по цели нощи и докато скиташе една нощ из планината, за да търси някой от четите. Ружа роди първия му син. Той се върна малко преди зори и на къшната врата срещна баба пълна. Тя отвори срещу него без зъбата си хлътнала уста за усмивка. Да ти е жив синът. Ама ти къде ходиш цела нощ? Какво ви е прихванало всички мъже, место не можете да си найдете. И моят внук тъй. Какво време дойде? Султана ще биете, а... Голема е силата му, ама дано е дошъл краят му най-сетне. Борис влезе в къщи. Кузман го гледаше свенливо усмихнат и някак чудно прозвуча гласът му. Хайде да ни е живо и здраво малкото. То лежеше повито до майка си, чуваше се слабият му треперлив гласец. Борис не го и погледна. Не знаеше какво трябваше да стори сега. Той застана до леглото на ружа, искаше да й каже нещо. Но не знаеше какво би било най-подходящо. Чувстваше и сам, че й се усмихва с празна, глупава усмивка. Тя се загледа в него. Погледът ти беше някак потъмнял, много топъл и дълбок, сетна от една изви очи към стената. Борис сложи ръката си на челото й, да я погали, а тя мръдна с глава и бързо му пошушна. Не мой, да не влезе татко. Той дръпна ръката си. Спокойно биеше сърцето в гърдите му. Слабият, треперлив гласец който идваше изпод пъстрата покривка върху новороденото, не можеше да пробуди в него бащинско чувство. Да, станало бе нещо важно в тая къща, в неговия собствен живот, но всичко беше далечно и чуждо за него. Дори Ружа стоя свой нов поглед и с това бледо влажно лице, и заднаш толкова променено, след като бе свикнал да го вижда месеци, наред погрозняло и потъмняло поради бременността. И тя дори му изглеждаше чужда и далечна. Ала не защото раждането беше непознато събитие в живота му, а защото сега той беше в едно непрестанно вълнение в този нов живот за целия народ, за всеки отделен човек, живот напрегнат и тревожен, във всякакви страхове, но и в буйна радост. Новороденото, а също и младата му майка, стояха някак извън този живот, заповед от главния щаб за обявяване на възстанието и възвание към народа. Такава заповед бяха получили всички горски началства в битулския революционен окръг, а горско началство бяха войводите във всяка околия. Това беше десетина дни преди Илинден. Всеки ден се случваше по нещо значително, важно, необикновено. Нахлуваше аскер в селото или се втурваше из планината. Почти всяка нощ минаваха групи от граждани и селени, които търсеха четите. През ден, през два планината ехтеше от гърмежи, някъде наблизо или по-далеч се водеха сражения. Всеки ден трябваше да се праща храна за четите и разни други потреби. Идваха в село ранени четници, които трябваше да се приберат и лекуват тайно. В началото на месец Юли се завърна от България Милош Банков. Доведе той в Железник една добре въоръжена чета от 40 души преспанци и горбачи от тия места в България. Но имаше между четниците и тамошни люде, дошли да помагат на македонските си братя. Войводата под поручик Иван Пенев, не много висок, но плещест момък, беше родом някъде от Сливенско. Тръгнали са от България 52-ма, но 12 души са загинали в сражение, докато стигнат до Железник. Доведе Банков и цял керван, натоварен с оръжие, Пушки, патрони, бомби. Оръжието скриха в една пещера наблизо, а и четата остана в околностите на дебрища. Няколко дни по-късно в дебрища пристигнаха Никола Нешев и Любен Расков и двамата в градското си облекло, като обикновени пътници. А бяха дошли и те за да влязат в четите. Донесоха в дебрища и знаме от червена коприна с надпис «Свобода или смърт». Градът там, сред полето, нямаше да възстава. Преспа не можеше да възстане, нямаше оръжие, при толкова турци в града и башибозук и аскер, но мнозина преспанци влязоха в четите. На другия ден, след като пристигнаха Нешев и Расков в Дебрища, селени пазарджи донесоха с кришум пушките им. Същия ден Кузман Веленов получи вест от воеводата на околийската чета да побърза да се яви в гората Летница заедно с целия селски комитет, и селския войвода. Чендов бе получил през нощта срещу Илинден семейството на Кузман Велянов, а също и ръжа с детето си напуснаха новата къща и слязоха долу в старата къща при работилницата. На три пъти през тая нощ в новата къща на Кузман горе при казармата се промъкнаха група четници и се събраха там до 30 души. Тук беше и околийският двойвода Чендов. Къщата беше обърната гърбом към казармата, но четири от прозорците и гледаха нататък, право срещу вратите на казармата. Тук, на височината, имаше и други няколко къщи и надолу, на към чершията, се спущаха улиците на цялата горна махала, тъй и в някой от тия къщи се скриха четници. През същата нощ други 50 души, четници под войводството на Велко Скорнев, влязоха в селото и се настаниха по разни къщи в чершийската махала за да бъдат по-близо до помещението на заптиите. Новата чета, която бе дошла от България, заедно с около 300 души милиция от другите железнишки села, се спотайваше на разми места и с гората Летница, но все близо до селото. Това голямо отделение въстаници бе оставено под командата на войводата на новата чета Иван Пенев. Мнозина от селените, като забелязаха, че се събират толкова четници в селото, също извадиха оръжието си от скривалищата и чакаха да видят какво ще става. През целия ден на празника селото беше спокойно и никой чужд човек не можеше да подозре, че в него има толкова много гости. Сега беше негли по-тихо и селските улици и дворове, отколкото в други такива големи празници. Денят беше горещ, повечето от людете се спотайваха по къщите си, дори и децата бяха по-въздържани в своите игри. Час по част току се събираха по няколко и си шушукаха. Предаваха си едно на друго общата тайна за необикновените гости в селото. Както винаги, и тая сутрин над сина на Ефенди се разходи по селския. Площад поспря се под старите върби край реката и се прибра в Мюдюрството. Мярнаха се по площада на колцина от заптиите и бързо изчезнаха някъде, изпокриха се от горещината, която се засилваше. На време би и църковното клепало, ходиха на църква по-набожните дебрищани и всички илиовци, после пак всички се прибраха по домовете си. Последено от църквата излезе поп Аргир, сам той заключи вратата на църквата с огромен кован ключ, мина през целия площад и влезе някъде. Площадът се отвори пуст, дълго време не се мярна човек по него, чуваше се само стихналият шум на намалялата вода в реката. Макар да беше пълна люде къщата на Кузман Веленов, по прозорците и никой не се мяркаше. Само стопанинът на къщата, препасан с два патронташа и трети преметнал през гърдите си, обут в нови подковани църволи, често-често надзърташе и зад завеската на един от прозорците на горния кат. Надзърташе оттам и воеводата Чендов. Следяха непрестанно те двамата какво ставаше в казармата на среща. До казармата нямаше повече от 300 стъпки. Една неравна камениста поляна се простираше до там, тревата по нея беше вече прегоряла, зеленееше се тя тук там, а пред самата казарма беше съвсем изпотъпкана. На няколко места по поляната се понадигаха скали, заровени дълбоко в земята, и Чендов се заглеждаше в тях. Удобни бяха те за позиции срещу казармата. Рано сутринта се раздвижи целият скер, Имаше и сега до стотина души, ходеха на редици, като жерави зад казармата, където бяха нужниците, позавъртваха се край няколкото бъчви с вода на горния край на двора. Там беше и готварницата им, та се струпваха на големи групи да закусват. А щом понапече юлското слънце, всички се изпокриха на сянка навътре в казармата. Не се зеленееше ни един лист наблизо, а галарите не бяха посадили ни едно дравче край казармата, може би от нехайство, но може би и от страх, да бъде наоколо отворено. Доста далеко от татък се виждаха оженати вече ниви, а още по-нататък се издигаше стръмно нагоре камениста чука. Но от самния край на казармата беше помещението на офицерите. Там се навъртаха двама вестовои влизаха и излизаха в някакво ходниче, изнесоха да изтърсят някакви дрехи и завивки плиснаха пред вратата леген с нечиста вода. Късно след това се показа сами узбашията. Висок, малко прегърбен, с бавни движения. Той мина край стената с широки стъпки, влезе в помещението на войниците и се чуха там някакви крясъци. Караше се, види се, на алебаците 94 си, после със същите широки бавни стъпки се върна в офицерското помещение. Там, 94 лябак, прозвище на турски войник. Наблизо под един разкривен навес, стоеше часовой и се озърташе нетърпелив, но скоро и той сякаш се одряма. Жива душа не се мяркаше на около часове наред. Раздвижи се аскерът наново към пладне, смени се часовоят и пак всички се прибраха в помещението си на дълга следобедна почивка. Тихо беше наоколо и по-често се дочуваше глас или врата да тропне от към съседните къщи. Късно след обед клепалото взе пак да бие. Далеко се чуваха равномерните меки звуци. Това беше уречен знак. Навсякъде от селските къщи, дето имаше скрити четници, започна при пряно раздвижване. Пристягаха се пояси и патронташи, навой и опинци, натискаха се над очите каскети, калпаци и дебърски кечета, преглеждаха се пушките и по пет пъти Изреждаха се всички по няколко пъти да надзъртат предпазливо през малките прозорчета. Рано беше още. Това знаеха всички, но първия знак беше вече даден. Извади сега пушката си, дълга малихера и кузман Веленов сложи на главата си кожен калпак, който му бе донесъл банков от София, след много молби и поръчки. Да не забрави той, какъвто беше нехаен към облекло и накити. Мнозина от рошевите комити поглеждаха завистливо новия калпак и най-вече китан – Штъркот. Той Штъркот нямаше никаква капа, ходеше все гологлав, с цяло Штърково гнездо на главата си от нечисти, гъсто спластени коси. Когато успееше да умие главата си в някое село с сапун или поне с хума, косите му штръкваха по всички посоки, прави и твърди. Препаса върху градското си сетре патронтаж с 50 патрона и Борис Глушев. извади и той Мартинката си, обуздрави, подковани опинци, които му бе набавил Кузман още преди време. Не се ходи комита с градски кундори, бе му казал Кузман. Той и дрехите ти не са за тая работа, но поне да си добре обут. Вече всички бяха готови за бой и чакаха нов знак, насядали край стените из цялата къща. А той автори, и пак оречен знак беше тръбата на Аскера. Наближаваше време и за него. Слънцето, дори и сега пламтящо и жарко, бе склонило вече глава над планинските върхове на запад, от татък клетница, дето се тъмнееше гората, потънала в сянка. Раздвижи се и аскерът от татък пред казармата, дочуваха се викове и глуха врява. Пак се точеха аскерина към нужниците, после при бъчвите с вода и се струпваха около готварницата. Пред офицерското помещение бяха излезли трима офицери и пушиха цигари. Застанали един срещу друг, час по час Юзбашията замахваше бавно с дългата си ръка. Разправяше нещо на двамата си мюлезими. Чендов настани по двама четници до всеки прозорец откъм към казармата и на горния и на долния кат. Горе остана и секретарят на Умов. Войводата каза на Бориса – Даскале, ти тука, дръж тоя прозорец. И ти ще останеш тука. Не, не, намръщи вежди Борис. Аз долу с другите, с вас. Чендов събра останалите си четници в двете стаи ходника на долния кат. Те тихо си пошушваха, сякаш врагът ги подслушваше, потъркваха опинци по дъските на пода. Глухо тупваше там някой приклад. От една се чу проточен, еднообразен звук на траба, настойчив, пронизващ. Войводата дръпна рязко назад и двете си рамена, сякаш отхвърляше нещо от гърба си, подръпна куртката си. Това бяха постоянни негови движения, преди да почне нещо важно и каза тихо, спокойно. Бъдете готови! Лицата на някои от четниците леко побледняха. Резкият тръбен звук пълнеше цялата къща, ала от спря като отрязан и в къщата стана много тихо някой от четниците облиза устните си с тихо млясване. От към селото се надигаше на сам глух Ромон и спираше сякаш до разтворените врати на къщата. На към казармата беше тихо, чуваше се само един монотонен глас, глух и далечен. Кузман бе излязал в двора да надзърне през стената, но скоро се върна и застана пред входната врата. Хайде, момчета! Чендов тръгна пръв а след него всички четници, близко един до друг, потупвайки с прикладите на пушките си. Стайте бързо се изпразниха. Останаха сами там, до прозорците по двама четници като заковани. Когато Чендов и Кузман излязоха на улицата и свиха на към поляната срещу казармата, следвани от четниците, надигна се вик, сякаш срещу тях, да ги оплаши, да ги спре. Падишаха мъж чок яша. Бърз пукот и трясък на тридесети на разнокалибрени пушки заглуши гръмкото приветствие на Аскера. Пръснати във варига, четниците тичаха към казармата, поспираха се ту един, ту друг и стреляха нататък. Стреляха непрекъснато и тия от прозорците на Кузмановата къща. Пред казармата настана Бъркотия. Войниците се лутаха насам натам, блъскаха се един в друг и мълцина се сещаха да се скрият в казармата. Неколцина вече лежаха на земята, улучили от куршумите на четниците. През разредената, неравномерна стрелба се дочуваха кресливи команди и много повече разбъркани, оплашени гласове. Ала разбърканата навалица пред казармата бързо се разреди. Сега и узбашията размахваше там дългите си ръце и викаше нещо на войниците си. Тичеше тук към едната, тук към другата врата на войнишкото помещение. Повечето от войниците бяха влезли в казармата, влизаха някои и сега, но се сблъскваха на двете врати с други, които излизаха отново вън с пушки в ръце. Варигата на четниците едва бе стигнала до към средата на поляната, когато и отсреща се чуха първите изстрели. И стънко, и остро се открояваха гармежите на турските маузери сред разногласия пукот на четнишките пушки. Четниците залегнаха един през друг – кой където свари по неравната поляна или зад ниските скали, които едва се подаваха над земята. От двете страни на въстаническата варига започнаха да прибягват и да залягат на малки групи и други бойци, четници и въоръжени селени, които идваха на помощ от близките къщи, пък чак и от другите махали на селото. Насреща излизаха все повече войници с пушки, залягаха и те в дълга варига като че ли еднаш се зачу, а бе започнал още след първите изстрели тук, пред казармата, друг покот на пушки от към селото. Четата на Велко Скорнев нападаше долу мидюрството и помещението на заптиите. Чу се ехтежът на друг един залп нататък из планината, подалеко от селото. Даваше знак Иван Пенев, че тръгва с дружината си към дебрища. Чуваха се редки изстрели и на разни места из селото – Дебрищени все повече излизаха от домовете си, за да се притекат на помощ на сражаващите се четници. От еднаш, сред тая безредна, ту близка, ту далечна стрелба, прозвучаха ясно бързи и весели звуци на църковното клепало. И може би защото бяха толкова различни, толкова неочаквани, толкова звънки и весели, бързите удари на двата дървени чука на клепалото се чуваха над цялото село и по-далеч сред пукота на оръжията. Като че ли едва с тия звуци започваше въстанието в дебрища. Таната на тунтунтун, Танатун. Сякаш изричаше думи, бързо и звънко, старото клепало от яка зеленика, някъде високо горе, над цялото село, над разпокъсания ехтеж на пушки. Пред казармата бяха излезли всички войници и стреляха срещу четниците на гъсти залпове. Нито един от възстаниците не се решаваше да се приподигне от земята. Цели рояци куршуми съскаха застрашително ниско над земята, забиваха се тук-тук, то там дигаха прашец. Между четниците имаше вече двама убити, лежаха неподвижно върху пушките си. Тъмнеещата се варига на аскера взе да се пораздвижва през редкия дим на стотина маузери, които стреляха непрекъснато. Турците се готвеха за пристъп. Борис Глушев припълзя към Чендов. Войводо, виж! Готвят се да ни нападнат. Виждам да ги ударим в гърба, да запалим казармата зад тех. Трудна работа. Те са повеки. Докато се съберем всички тук, дай ми двама от хората с неколко бомби. Ще се опитам да запаля казармата. Ще ги ударя отстрани. Чендов гръмна по турците и едва сега обърна глава да погледне Бориса приподигна се и огледа поле сражението. Притисна се отново към земята и каза. Добре, Даскале, щом си решил. Той откачи от патронташа си една бомба и я подаде на Бориса. Вземи с тебе Штърко и жадния. И те имат бомби. Борис се повлече към Штърко, който лежеше малко по-нататък с разкрачени нозе. Подръпна го, направи му знак да го последва. Наблизо беше и жадният. Те и тримата се отдалечиха пълзешката, на няколко пъти ставаха и прибягваха към горния край на казармата. Турците ги забелязаха, но Борис се бе приближил до стените на казармата и хвърли на покрива и запалена бомба. Отсам нямаше никакъв прозорец. Чу се трясък, дигнаха се във въздуха изпочупени почупени керамиди. Штъркот и жадният също хвърлиха бомби. Едно отделение аскер се извърна насам, сам, с усилена стрелба. Тримата другари запълзяха назад, но зад от самния край на казармата се издигна и се сгъсти бял дим. Бомбите бяха запалили на печената от юлското слънце сграда. Скоро се показаха и пламъци, които пропълзяваха по широкия покрив. Това позабави нападението на турците, но не го спря. Изви и заситни тревожно тръбата на Аскера. Свиреше за пристъп, виждаше се тръбачът, как се бе подпрял на единия си лакът и бе дигнал високо нагоре кривата къса тръба. Понадигнаха се гърбове и все повече по цялата варига на турците наскачаха някои по-смели, превити надве, спущаха се на няколко стъпки напред и пак се хвърляха на земята, притиснали маузерите към гърдите си. А тръбата продължаваше да свири. Чендов обърна глава на едната страна, после на другата. Огледа цялата варига на четата си. Не би могла да издържи тя пристъпа на Аскера, а другите групи въстаници също не бяха много. Той викна – «Влачете се назад! Влачете се назад!» Мнозина от четниците, като чели тъкмо това, бяха чакали да чуят и запълзяха назад, като не преставаха да стрелят. «Къде, бре, къде се връщате?» Викна Кузман и потърси с очи войводата – Ами те ще заемат къщата ми бре и как ще ги откъртим после? Две отделения аскер пазеха с стрелбата си двете крила на своята верига, а насреща се надигаха и прибягваха насам все повече турци. Цялата чета се бе дръпнала вече доста назад, лежаха още напред Кузман и, близо до него, Борис и Китан Штъркот, които наново се бяха присъединили към другарите си. Лежаха там напред и убитите четници. Най-сетне се отегли и Кузман, подвикна той на Бориса, последва ги и Штъркот. Турците бързо наближаваха. Зад тях гореше голяма част от казармата. Пламъците по широкия и покрив и през прозорците и се люлееха все поярки в сгъстяващия се здрач, подухвани от вечерния ветрец. Четниците бяха стигнали до стените на Кузмановата къща и се отдръпваха към близките селски улици. «Ще вземат къщата ми», Викаше Кузман на войводата. Тук ще се задържат те, казармата гори. А отгоре от горния кат на къщата ми ще държат цялото село. Не можем да ги спреме, дигна рамена Чендов. Ще влезат в къщата. Не ли ги виждаш? Те са повеки от нас. Ще ни дойде помощ. Ще дойде да се държим колкото можем. А те ще влезат в къщата ти. Ще влезат. Дигнал си я е тука цело кале. Като хванат нея, целото село ще хванат. Да й ударим огъня, че голема пакост ще стане. А? Кузмане. Сега само те двамата бяха останали до стената на Кузмановата къща. Кузман мълчеше. Той спря да стреля, отворил широко уста и дишаше тежко, сякаш не му достигаше въздух. Едри капки пот се търкаляха изпод калпака по слепите му очи, по широкото пребледняло лице. Той погледна Аскера на среща, обърна се и погледна къщата си. И още еднаш. Хайде! Дръпна го за дрехата Чендов. Върви насам. Виждам, не можеш да прежалиш къщата си. Ах, въздъхна шумно, издълбоко Кузман. Тогава изеднаш се обърна и стича край стената, която ограждаше двора му, влезе вътре. Той прекоси бързо малкия двор, влезе в къщата и викна. Има ли някой тука бре? Никой не се обади, двете врати долу заеха разтворени до стените чак. Кузман изтича нагоре по стълбата, и тук вратите бяха широко разтворени. Усещаше се, че къщата е празна. Но той пак извика: Има ли някой а? Само трясъкът на стрелбата пълнеше къщата с тия разтворени врати и голи стени. Кузман се огледа бързо, махна с ръка. Нямаше време за губене. Той слезе бързо долу. Влезе в малката готварница. Намери веднага тенекияният съд с газ. Разплиска всичката газ по дървения пот наоколо, плисна вратата, плисна върху един съндък край стената. Хвърли и съда на пода дръпна се до вратата. Той вдишваше жадно гъстата. Прохладна миризма на гъста. Една клечка кибрит се щупи между треперещите му пръсти но друга една клечка падна запалена върху лъсналия пот. Той видя как бързо пропълзя пламък, погледа го един миг и се обърна. Избяга вън, мина през двора, през малката градинка в дъното. Тук той прескочи невисоката стена и се спря от татък на улицата да види, какво ще стане с къщата му. На кръстопътя наблизо бяха залегнали трима от четниците и стреляха по улицата нагоре, срещу казармата. Кузман като че ли не ги забелязваше. През един от прозорците на долния кат пропълзя пушък. Все по-гъст, мярна се и пламък. После пак. Къщата гореше. Той се дръпна от стената, премести пушката в лявата си ръка и не сваляше очи от пушека и пламъците, които излизаха сега на гъсти вълма от всички прозорци на долния кат на къщата му. Кузман дръпна калпака от главата си и го удари с все сила в земята. Дигна отново ръка и викна, та запя. Не ще ме ни и богатство, не ще ме ни и пари, но искаме свобода, човешки правдиви. Залегналите на близо четници го поглеждаха след всеки свой изстрел. Чудна им се виждаше неговата песен, а къщата му гореше. Той се наведе, взе кълпака и го сложи на главата си, натисна го над очите. Сетне погледна дали имаше патрони в малихерата му, сложи нова пачка. Промъкна се край стената и залегна при четниците. Няколко стъпки по-нагоре бяха залегнали край стените и други трима четници. Кузман изпразни едно след друго цялата пачка. Аскери се виждаха на горния край на улицата, криеха се и затъгала на стената, която ограждаше неговия двор. Той извика и като че ли самия себе си убеждаваше. Ягия! мръсните. Ако не бях я запалил, сега щеха да бъдат вътре. Иди ги гони после. Се от камен са зидовете. Й. Едва ли бе минал половин час, откакто бе започнало сражението. Слънцето бе залязло, между стените на селските улици се набираше здрач и се забелязваха все по-ясно святканията на изстрелите. Тук, между стените, пукотът на пушките беше оглушителен седмината бойци стреляха непрекъснато и турците не смееха да навлязат в улицата. Неочаквано те всички изчезнаха, като че ли ги дърпна някой нататък. Зад стените престанаха да стрелят. Въстаниците видяха още по-нагоре, по наравната по поляна пред казармата, как се лутаха турци, пребягваха. Насам натам и сякаш не знаеха на къде да насочат пушките си. Някъде оттатък, през пламъците и пушека, в който изчезваше бялата къща на Кузман, се дигна силен, проточен вик. Ура! Ура! Някой от четниците извика. Помощ! Помощ ни иде! Те и седмината наскачаха, спуснаха се нагоре към изхода на улицата. Ала преди да стигнат до там, чу се и зад тях грамогласен вик. Ура! От към долния край на улицата бяха нахлули голяма група четници и въоръжени селяни, които тичаха нагоре и бяха изпълнили цялата улица. Когато всички излязоха горе на откритото срещу казармата, видяха как беше обградена цялата поляна от гъсти редици въстаници, и турците не знаеха къде да се спрат, дори мнозина от тях не се сещаха да стрелят. Въстаниците се приближаваха от три страни и притискаха аскера към казармата, която гореше цяла а на горния и край се виждаха да стърчат само опушените и стени. Въстаниците стреляха прави и настъпваха бързо, те минаваха между турски трупове, с които беше осеяна поляната. Рядко някой от тях изпущаше пушката си, улучен от турски куршум. Тук се бяха събрали сега над 400 въстаници и бяха обградили аскера с един жив огнен обрач. Повечето от турците бяха избити, но бяха заловени и двадесети на пленници. Спасиха се по някакво чудо само двама аскери и успяха да избягат към преспа. После всичко отихна. Още преди това възстаниците долу бяха превзели мюдюрството и бяха избили всички заптиета. След толкова гръм и трясък сега и тук, на поляната и долу из селото, се чуваше само човешки говор и радостен вик. И клепалото не преставаше да бие, все тъй бързо и весело, колкото и да бяха тихи, меки звуците му. Те се носеха над селото, многогласно отекваха по околните височини като радостна тържествена песен. Дебрища празнуваше своето освобождение. Тая нощ в Дебрища спаха само малките деца. На няколко места по височините около селото и на пътя за града, доста далеко отвъд градската махала, плъмтяха през цялата нощ огньове. Бдяха там на стража групи въстаници. Най-после небето започна да светле. Настъпваше първият свободен ден за дебрища. И още в тъмни зори, селските улици и площадът долу започнаха да се пълнят с люде. Всички се стичаха към площада пред училището, дето се бе настанило началството. На малката площадка пред училищната врата се бе изправил млад хубав четник, облечен в дебърска носия, препасан с патронтаж, из два револвера в пояса. Той държеше в едната си ръка въстаническото знаме, притиснал якия прът към гърдите си. На другия край на площадката стоеше друг четник с пушка при нозе. Тук в училището бяха войводите Марко Чендов, Иван Пенев, Велко Скорнев, тук беше Йоля Ядрев и всички други селски войводи, които бяха дошли с милицията от другите Железнишки села, тук бяха Никола Нешев и Любен Расков от Околийския комитет. Кузман Веленов, Милош Ванков, Борис Глушев. Премислено бе преди това още как да се нареди отбраната на Дебрища. А с това и на целия железник, та не се губи много време за съвещания и разговори. Определи се най-напред четирима местни люде да бъдат управници на Дебришката република. Казаха мнозина тук на Кузмана Веленов. Ти ще бъдеш първият. И до сега ти беше главатар на селото. Кузма размаха и глава, и ръка. Не, аз с пушката. Сега изберете некои по-стари люде за селско управление. Избраха четирима по-стари люде излезе вън Йоля Ядрев на площадката и викна към насъбралия се народ. Да дойдат тука и да се явят Евтим Търпев, Велен Марков, Талемургов и Дедо Темелко Петрев. Началството ги избира за управители на селото, чуваш ли народе? Дигна се вик по целия площад. Ура! Чуваме всички. Ура! Влязоха в училището и четиримата един след друг, а Евтим Търпев беше въоръжен с Мартинка и с патронтаж на пояса си. Милош Банков започна най-напред от него. Ти стрико Евтиме, ще дадеш пушката на некой по-млад човек. Ще бъдете вие временни управители на селото. Ще се грижите за. Ами турците, прекъсна го Стрико е в Тим. Чакай, бре, даскале, да избием първо турците. Ние, Стрико е в Тиме, не сме взели оръжие, за да избиваме турците, дигна Вежди Ванков и продължи. Ние възстанахме, за да сразим турската тирания, а не мирния турски народ. Тъй де, тъй е заклати глава Стрико е в Тим. Тъй, ами, повтори Ванков и отново започна. Ще се грижите, вие четиримата за добрия ред в селото, за прехраната. Тия, които имат повече, ще дадат на тия, които немат. Ще се грижите и за прехраната на всички възстаници, за ранените и болните. Ние сега сме свободни, а в свободна Македония трябва да има ред и правда за всички. Усърдно кимаха с глави четиримата нови управители на Дебрища, а дядо Темелко Петрев на два пъти обърса сълзите си които сами бяха потекли от умиление за това свободно вече дебрища за свободна Македония. После той рече загрижен. Ами какво ще правим с Мюдюрина, даскале? Къдената му, детето му на съд ли ще ги изпратим, що ли? Ами Аскера, дето с нощи. Ванков отговори. За Мюдюрина още с нощи си каза думата народът. Нема Мюдюринат вина пред народа. Никой не се оплака от него. Ще стои у дома си, пък ще видим по-нататък какво ще правим с него. Можем да го изпратим да си върви, където иска, но сега не може. И по-добре е за него сега да стои тук с жена си и детето си. Ще бъдат те под наша закрила. И плененият Аскер също. Ще се погрижите и за ранените Аскери. Те повечето са ранени. Като говореше така Милош Ванков, всички други в широката училищна стая се бяха омълчали та се чуваше само неговият глас. Тогава от към дъното на стаята се обади Никола Нешев. Той цял се бе изчервил и гледаше с упорит, твърд поглед, едва сдържан гняв се долавяше в гласа му. Господин Ванков подхвана той, но скоро загуби власт над гласа си. Вие тук се разпореждате като у дома си и трябва само вас да слушаме. Така не може. Тук има трима представители на Околийския комитет – ние двамата с Расков и околийският воевода Чендов и трябва да се спазва нужната дисциплина. Всеки да си знае местото. Да, Ванков се загледа в него с лисън, лицето му побледня и се чу как преглътна в настъпилата на тегната тишина. Господин Нешев започна той по същия начин, но неговият глас трепереше от огорчение и обида. Аз съвсем не искам да се разпореждам тук, като у дома си. Исках само да бъда полезен. Що мислите така? Аз заявявам, че от този момент съм само един най-обикновен възстаник, наред с всички други. Редете и нареждайте вие. Но ще ви кажа и запомнете добре, господин Нешев, какво ще ви кажа. Тоя народ въстана да свали едни тирани, но не въстана, за да издигне други тирани. Той рязко се обърна, за да излезе от стаята, но пред него се изпречи Борис Глушев, и го спря с две ръце. Не е Ванков, стой, стой тук. И като го задържаше с едната си ръка, той се обърна към Нешев, поклати силно глава, преди да продължи. Не, не така. Ами Милош Ванков е секретар на тукашния комитет. И тук е съвсем на местото си. И най-лошото е, ако в тия върховни минути ние се отдаваме на своите слабости и страсти. А ето кои са най-нужни сега посочи той Чендов, Иван Пенев и Велко Скорнев. Ето, войводите, Тех ще слушаме сега, що ме дошло време да говори оръжието. Шумът и врявата, които нахлуваха отвън през широко отворените прозорци, започнаха да стихват. Сред народа вън се бе понесла малва, че людете от началството се карат. Чендов премести пушката си от едната ръка в другата и само това рече. Е, хайде, работа трябва да се върши. Сега всичко потръгна по-бързо и по-стройно. Сякаш всяка работа сама се уреждаше. Завладяла бе сърцата на всички тия люде само добрата воля. Неше стоеше все тъй намръщен, но вече не дигна глас за правда и предимства. Мълчеше някое време и Милош Банков с тъжно лице, но започнаха да го питат за едно и друго, та скоро забрави огорчението си. Не го оставяха на мира най-вече новите управители на селото. За всяко нещо идваха него да питат. Премина и вън, сред насъбралия се народ, по площада, настъпилото за малко време смущение. Слънцето бе изгряло и трептеше ярък блясък по везаната руба на жените, по излъсканото оръжие на мъжете. На площадката пред училищната врата едвам-едвам се полюляваше знамето в ръцете на младия знаменосец, леко подухвано от утринния ветрец, пламтеше там малената коприна и проблясваха белите букви на юнашкия надпис. Към отсрещния край на площада от еднаш се надигнаха млади женски гласове. Една голяма група моми и невести подеха стройна песен, а в същото време писнаха от две места гайди. Събраха се скоро двамата гайдари сред площада и се завъртя там хоро. Тук се бе стекло цялото село, а не бяха малко четниците и въоръжените мъже, които бяха дошли от другите железнишки села. Широкият площад беше пълен с люде от единия до другия си край, люлееше се, шумеше пъстра тълпа в блясъка на ранното лятно слънце. Излязоха вън на площадката и по трите стъпала на каменната стълба пред училищната врата всички от началството и четиримата нови управители на дебрища. Знаменосецът дигна знамето с две ръце. Шумната врява по площада взе да стихва, млъкнаха една след друга и гайдите, бързо се струпа пред училището гъста навалица. Излезе напред на площадката секретарят на околийската, чета на умов с пребледняло лице, та се виждаше бледността и през рядката му брада. Той дигна ръка, но мълча един дълъг миг сред настъпилата тишина, после размаха някак сърдито ръката си и викна да живее свободна Македония. Той, Наумов, който години наред бе проповядвал за бунт и свобода сред тия люде, сега не намери повече думи, за да ги приветствува с изгрялата свобода. Ала и не бяха нужни сега повече думи. Ура! Да живей! Дигна се общ бик по целия площад. Хе, хе! Проточи се по околните височини глух, далечен ек. Наумов разгъна лист, хартия и прочете с разтреперан глас възванието на главния щаб към народа. Той вече завършваше, но гласът му се издигаше още по-високо. Последвайте, братя, вашите началници в този ден и се съберете под знамето на свободата. Упорствайте, братя, в борбата. Само в упорство и дълготрайна борба е спасението ни. Да живее народът, да живее свободата. Ура! Да живей! Пак викна струпалият се народ, а знаменосецът размаха на широко аленото знаме. Когато стихна общия вик и остана само радостната възбудена врява на площада, слязоха долу, сред людете. Тримата воеводи и бързо подбраха всички бойци в три дружини, поведоха ги вън от селото с развято знаме. Чендов и Пенев заеха пътя за града и цялата местност разполе, а Велко Скорне вхвана с по-малки групи по-важни места около селото, пътеки и опасни долища излязоха по надолец и разполе и всички други мъже, които нямаха оръжие или бяха по-стари или невръстни, надонесоха тики, дикли 95 и всякакви копачки, оставиха и въоръжените оръжието си, та всички започнаха да копаят окопи, да издигат стени от камъни. Сега тук се разпореждаше Иван Пенев. Нали беше офицер и каза къде да се копая и къде да се трупат камъни и дървета. В същото време на селския площад димяха редица огньове. Наслагани бяха там казани и котли, клокочеше в тях блажна гозба за цялото село и най-напред за бойците, които бяха излезли да бранят дебрища и целия железник. Заклани бяха две юници, няколко овни и много таз годишни агнета, горяха и всички фурни на селото, та цялото село миришеше на пушек и пресен хляб. Всички бяха склонни тоя ден за гощавки и веселби, а войводите бяха извели мъжете вън и само децата на шумния та прелитаха по селските улици, по площада или отиваха да гледат как копаеха окопи бащите и братята им. По разполе и край градския път се насъбраха над 600 души мъже. Сложени бяха на няколко места по неколци на вооръжени. 95 дикъл, копачка с два рога, въстаници на стража, а всички други въртяха лопати или копачки или пренасяха камъни и дървета. Тук бяха и Нешев, и Расков, и Глушев, и Банков, копаеше също и Наумов, та и всички селски войводи. Оръжието бе оставено на купчини по цялото протежение на окопите. И тоя ден започна слънчев и горещ, та се лееше убил на пот по сухата и камениста червеникава пръст. Окопите бързо се очертаваха. А, а даскале! Подвикна весело един млад момък на Бориса Глушев, който с всички сили блъскаше в твърдата почва един тежък дикел с два зъба. Е, така, така от тука. Както си почнал ти, ще ти се вдървят ръцете. А, бра даскалче. Засмя се друг един байо по-нататък и шумно плювшепите си. Ти остави ние да се разправяме со земята. Дикълът не е като писалката. Ние помознайме лесното на копането. Борис се изправи цял за червен и плувнал в пот, задъхан. Ами, колкото мога. Да помогна. Вие не ми се смейте. А как ще се смейме? Не ти се смейме, и ни е драго, че и ти като нас. Ами не се мъчи, не е то работа за тебе. Ех, щом пък искаш. Твоя воля. Борис гледа окопа над зърна и оттатък, на към градския път. Навсякъде людете копаеха усърдно, червенееше се ярко изкопаната пръст, тих говор се носеше над целия окоп и тук или там ще избухне смях, или ще се надигне весел, насърчителен вик. Ех, мале майчице! Иван Пенев бе препасал широка кавалерийска сабя. Носеше и бинокъл в една кожена кутия през рамо и често го изваждаше да гледа с него наоколо по планината, а още по-често към полето надолу от разполе. Подаваше го и на Чендов. Гледаха и двамата, какво става по пътищата и селата, пръснати по широкото поле. През утринната омара над полето се виждаха на няколко места, сякаш увиснали във въздуха, стълбове дим. Горяха турските чифликчийски кули в раздел, беше Георе Павлев с четата си. Пътищата из полето, доколкото можеше да се види, бяха пусти, не се виждаха люде и понивите. Прелетяла бе и над полето веста за възстанието. А и много очи бяха видели оттам предната нощ сиянието на пламъците, които погълнаха турската казарма в дебрища. Ниско долу в подножията на хълмищата, които се спущаха от разполе, виждаха ясно с бинокъла двете турски села мяркаха се люде по дворовете и селските улици, но и тук, по пътищата наоколо, не се виждаше жив човек. Малко по-нататък копаеше Банков. Той, види се, забеляза на къде, насочваха бинокъла двамата войводи и спря да копае. После остави копачката и излезе от окопа. Бършики с голяма кърпа лицето си, той се приближи към войводите. Ние и преди сме разисквали по този въпрос, каза Банков, Смачка кърпата в ръцете си и я мушна в джеба на панталона. Особено за тия две села долу. Там има зли турци, убийци, но не всички са зли. Говорили сме на днешния ден да им изпратим вест, че ние се дигаме да се борим срещу лошата турска управия и власт, но не против мирното турско население. Аз подигам сега този въпрос и настоявам да изпратим до тия две турски села писмо с такова съдържание. Марко Чендов подигна рамена. Е, ако решите там с другите началници. Това е хубаво, каза Пенев и прибра бинокъла в кожената котия, сетне попита. Но кой ще занесе такова писмо в тия турски села? Опасно е да влезе сега там наш човек. Опасно е, потвърди след него банков замислен, но махна с ръка. Трябва. Това налага нашата борба, нейната същност. Изпратиха един млад дебрищанец да повика всички от началството. Събраха се тук Нешев, Глоушев, Расков Кузман и Оля Ядрев. Ти си спомняш, Кузмане, започна пак Банков. И ти, Глоушев, ние говорихме на времето, като се обяви възстанието, да изпратим вест до турците в Бегово и раздел. Да си седят мирно и че ние се борим срещу неправдите и насилията на турската власт а не срещу мирното турско население. Така беше Кимна Кузман. То се знае така е. Банков продължи. Но ето говорихме и с войводите. Кой ли да отиде в Бегово или Раздел, опасно е, има там и лоши хора. И трябва човек, който знае турски. Рече Пенев. Не, не. Поклати глава Кузман. Те, турците там, всички знаят нашински, а тия там в Раздел – са и помаци, потурчени, за това и селото им е раздел. Разделили се некогаш от нас. А Махаде, кой ще отиде, не е лесно сега. Малко преди това тук се бе спрял Велко Скорнев, дошъл бе за връзка с началството и стоеше наблизо с пушка на ремък. Той свали пушката си и рече, има един между моите люде. Тома Нерезов. Той е ходил в тия села и е отворен човек. Да му кажа, ако наредите. Тук трябва човек, който би отишъл там доброволно. Обади се Глоушев. Рискът е голем да се отиде сега сред турците. Настана мълчание. Велко премести пушката в другата си ръка. Ще каже аз на Тома. Но ако иска, ако иска, каза Банков и живо добави. Все пак некой трябва да отиде, трябва. Тома Нерезов дойде на главната позиция, спретнат, пъргав, какъвто си беше, спря се за смян пред Банков. Ще ида в Бегово или раздел, където кажете. Ама по-лесно ми е в Бегово, имам си там един приятел. Ходих скоро там, купих пушки, бърот за нашата чета. Банков се загледа за миг в лицето му, да, ето човекът, който ще изпълни добре тая мисия. Той улови ръката на четника над лакътя и я стисна. Ще напише едно писмо, но гледай да попадне в здрави ръце там, да не се загуби без полза. Ти знаеш ли да четеш? Знам. Ще им го прочетеш, ако може и ако нема кой друг да им го прочете. Ще чакаме и отговор разбира се, ако рекат да ни отговорят. Тома Нерезов кимна с засмени очи. Банков написа с молив на един лист, хартия е с четливия си почерк следното писмо. До турското население в бегови раздел съобщаваме ви, че се дигнахме на оръжие в ръка срещу лошото управление в нашата страна и срещу всички насилия и неправди, които се вършат от турските управници и от некои лоши турци. Но ние немаме нищо против мирното турско население и никакво зло нема да му сторим, ако то не излезе срещу нас. Ние се борим да има свобода и правда за всички жители на Македония. 21 юли 1903 г. От Въстаническия щаб в Железник. Събрали се бяха там пак всички от началството и Банков накара Тома Нерезов да прочете гласно писмото един път и още един път. Това не беше лесно за четника, но той прочете писмото добре и втория път още по-добре. Чуха го всички там, чу го и Никола Нешев с стиснати устни, но и той нищо не възрази. Беше доста късно след пладне и Тома Нерезов каза: Тък му е време да тръгна. Докато слеза долу и докато пообиколя да поразгледам, ще се стъмни, потъмно ще влезе в Бегово. Той остави оръжието си да му го пазят и само една кама скри в пояса си. И не тръгна по пътя, близо три часа път имаше до Бегово и раздел, а тръгна от разполе право надолу през ридищата на към двете турски села. Дълго се мяркаше той по козите пътеки нататък, но после се загуби. Далеко още преди да се стъмни, се очертаха и ясно възстаническите окопи и крайградския път при надолец и по разполе. Някъде те бяха и двойни, както бе наредил Иван Пенев. Стотици мъже бяха работили здраво през дългия летен ден. Там, на едно по-високо място между двете възстанически позиции, беше забито и знамето а младият знаменосец се навърташе все около него, като че ли се боеше да не го отнесе полъхващият планински ветрец. Излезе Кузман от дълбоки окоп и се приближи към Чендов и Пенев, а те двамата пак гледаха нещо надолу към полето и ту единият, ту другият слагаше бинокъла на очите си. Като видя Кузмана, Чендов каза, Събират се, изглежда турците в раздел и Белово, раздвижиха се, черней се народ там, при джемията в Бегово. Трябва да четат писмото, което им занесе Тома. Засмя се Кузман и добави. Ами какво ще речете? Да бехме донесли тук вече моите топове. Харно Кузмане, отвърна Чендов. Да ги донесем. Да видим, що си измайсторил. Поведе Кузман Неколцина от по-младите въстаници и се отправиха към селото. Най-напред те доведоха една кола с два вола пред старата къща на Кузмана, и после влязоха всички вътре да изнесат двата топа. През прозореца на съседната стая ги гледаше Тетка Бисера, сестрата на Кузмана. Взела бе тя детенцето наружа в ръцете си и гледаше над него влезлите мъже в двора със своите премрежени, студени очи. Мъжете изнесоха на ръце и двата топа в малкия двор. Кузман бе ги сложил по на две колела, помъчил се бе да ги направи като истински топове та да са и подвижни. Излезе сега тетка бисера от стаята. Оставила бе детето вътре. Погледа, погледа и почна да мърмори изпод дългия си нос. Но се чуваше всяка дума. Нема да миря същи кузмане, а стар човек си веки. Е. Виж го ти какво е направил. Играчки за деца. Топове с колела. Запали новата си къща, а сега топове направил. Нема шум. Човече показа се и ружа на вратата. Не каза нищо младата жена, но колелото на единия топ нещо се позапъна и тя се спусна да помогне. Когато мъжете помъкнаха двата дървени топа към улицата, Ружа ги проследи с дълъг, замислен поглед. Остарей умът му още не идва, мармореше тетка и бисера. Царщината ще събаря човекът, а децата си без покрив остави голи и боси. Ще гнием сега пак в тая дупка. Такъв си беше още от малък той, ветерничев. Стига, тетко бисеро, рече Руже тихо и продължи. Ти не знаеш какъв човек е татко? Не знаеш. Не знам аз. Не ли ми е брат? Ами мъжът ти? И той като него. Да, тетко, и той като него. На улицата вън, докато товареха двата топа на колата, Събрали се бяха всички дебришки деца, дотичаха и жени от цялото село. И тръгна на към въстаническите позиции шумно шествие. Ура! Викаха звънко децата и припкаха, скачаха от всички страни на натоварената кола. Ура! Подхващаха вика им някой от помладите жени и размахваха шарените кърпи, които бяха свалили от главите си. Стрико Кузмане ще гърмите ли? Питаха някой от децата. То се знае, отговаряше Кузман. Ще гърмим. Ура! Двата топа се поклащаха в колата някак строго и застрашително, дигнали нагоре отворени гърла. На моста изпращачите се спряха. Някои от децата се провряха и искаха да продължат нататък, но жените и възстаниците ги връщаха. Не е там за деца? Връщайте се! Со здраве! Размахваха шарените си кърпи жените а горе към позициите, още отдалеко се спуснаха някои от въстаниците да посрещнат топовете. Струпаха се и други въстаници, ек на вик. Ораа! И тук и тия мустакати мъже се радваха като децата на двата дървени топа. Спуснаха се да помагат от всички страни, надпреварваха се, блъскаха се сред шум и викот. Настаниха топовете от към разполе, там каза Иван Пенев. Сега вече окопите заприличаха на истинска позиция. Струпаха се въстаниците в широк полукръг наоколо, а Кузман и двамата му калфи започнаха да пълнят топовете. Първо единия и по-нататък – другия. Имаше тук всичко. Кузман всичко бе приготвил. Сух барут, парцали, яки прътове за набиване на барута и парцалите, а също и цяла купчина железни топки и късове, поочукани набързо, Виждаха се и няколко топоза от кантари. Чуваха се наоколо викове и закачки, викаха на Кузман и на калфите му от всички страни, даваха се съвети, изказваха се мнения, но врявата взе да позаглъхва, въстаниците се заглеждаха в... Сложната работа на артилеристите изпотайваха дъх в напрегнато очакване. «Дръпнете се назад!» Викна по едно време, единият от калфите на Кузман. Струпалата се наоколо тълпа, се полюшна назад, но пак се върна на старото си място. И младият човек отново викна: Дръпнете се бре! Сега вече никой не се помръдна. Нямаше и нужда. Имаше достатъчно място около двата топа и калфата викаше повече, за да покаже колко важна беше неговата роля в тая тържествена и страшна церемония. Ала, когато започна да дими, и да пламти в ръката на Кузмана дълга запалка с завит на края и парцал на мокрен сгаз. Мнозина от възстаниците започнаха да се дърпат сами назад, да натискат с гръб другарите си, а други дигнаха ръце и запушиха ушите си, стиснаха очи да не виждат предстоящата страхотия, толкова любопитна в същото време, толкова силна, всепобеждаваща, толкова чудна и страшна. Дал, ревна единият топ, и мнозина трепнаха. Подскочиха цели. Уу! Проточи се ек по страмнините отвъд реката. А, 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 повтори се някъде над летница. Настъпи тишина за един миг и от еднаш избухна тържествуващ вик. Ура! И някой подхвана с цяло гърло. Втурнаха се и други млади, силни гласове, ек на цялата околност. Боят настава, тупат сърцани. Ето ги близо нашите душмани. Дал, гръмна и другия топ. У! А, отвърна и повтори ехото в планината. Песента продължаваше с още по-голяма сила. Кораж, дружина верна, сговорна, ние не сме веки рая покорна. Разлюля се цялото множество наоколо, размахваха се ръце, пушки, лопати, копачки, хвъркнаха нагоре подхвърлени селски капи, а някои свенливо. Или пък открито бършиха сълзите си с широките корави длани. В тия няколко мига възстаналите роби вкусиха от несравнимата сладост на победата, повярваха в своето освобождение. Кузман и двамата му помощници отново напълниха двата топа. Като почна да се смрачава, отидоха си всички, които бяха дошли да помагат за окопите, но воеводите накараха мнозина от възстаниците, дебрищени и другоселци. Пък и някой от гражданите да отидат да нощуват в селото. В окопите останаха само четниците и по-младите от възстаниците. Дебрища посрещна тая нощ без страх от турски злодеи и насилници. Спокойна и тиха беше светлата лятна нощ. Надолу в полето светлееха пожари. Гюре Павлев продължаваше да пали турските чифлици и кули. Проблясваха в тъмнината като купчини, тлееща жар но бяха някъде далеко по безлюдното поле. Тома Нерезов се върна на другата сутрин и беше капнал от умора. Не бе спал той през цялата нощ, а и пътят беше труден по ридищата нагоре на към разполе. Той донесе отговор на писмото до турците в Бегово и раздел. Борис Глушев знаеше да чете турски, да го прочете гласно и го преведе пред цялото началство и пред мнозина от възстаниците. Събрахме се, гласеше отговорът до 20 души от Бегово и раздел и между нас нема лоши люде, а има и други като нас в Бегово и раздел, които не можаха да дойдат при нас поради късното време. Разбрахме ние и вашият човек ни каза, че не сте и вие лоши люде, а сте излезли да се борите за правда. Както сте вие справедливи към нас, които сме мирни и невинни люде, така ще бъде и Бог справедлив към вас. Нека лошите между нас си получат каквото им се пада. Вие ще ги намерите, ако тръгнат срещу вас. Ние няма да излезем с оръжие срещу вас и ще покажем вашето писмо на всички, които почитат доброто и се пазят от зло, а такива има мнозина между нас. Подписваме се, които сме писмени за всички събрани тук. Мехмет Риза, Камбер Абдула, Реджепа Сан Личаха, там, на края на турското писмо, и няколко малки черни печата. После Тома Нерезов разказа цял засмян, весело му беше, че бе изпълнил сполучливо трудната задача. Почаках да се стъмни добре, криех се край Бегово и най-сетне влезох в селото. И там е сиромашия и мъка, имат си людата работа по полето, а се боят да излезат, да се отдалечат от селото. Влезох в тъмното при моя приятел, а той я е и такива очи отвори, като ме виде, Оплаши се и не можа да се начуди. Затвори ме в една плевня, не бой се, вели. После се събраха. Аз им показах писмото, ето, рекох, нашето началство ви го праща. Прочетох им го и те го взеха. Като взеха да говорят, цели часове. Ама те не са като нас. Един говори, а всички други слушат. Полека, един след друг. Аз турски не разбирам. Седя там, въгъла, а те ми сиват цигари и ми ги хвърлят. Събрах цела купчина, ето, нося и тука в пояса. Питат ме, «Мнозина ли сте?» Аз казвам, «Мнозина сме!» И повеке нищо не ме питаха. После седна на едно колено един млад човек и дълго писа това същото писмо, а един старец там му казва какво да пише. Другите само кимат с глави, одобряват. Докато беше още видало и до тъмно веке, все биеше тъпан по раздел и Бегово, събираше люде, всички се събираха. При джамията в Бегово. Гледах ги аз отвън, после като влезох в Бегово, моят дост ми каза, събират се, вели, готвят се да тръгват срещу вас, ама ние, вели, не сме с нихния акъл. Хилкюматът не е за сиромаси люде, като нас, и нека сам си се пази. А тия всички са хаирсъзи и будали, и другите турци, които се събраха после в къщата на моя приятел, и те казваха същото. Цела нощ не спах, турците на два пъти ми дадоха да ям. Като останахме толкова късно, моят приятел ми вели, ти остани и утре, да поспиш, наближава да се раздени. Ама аз не чаках да се раздени и пак потъмно се измъкнах от бегово. Свободен ли съм сега аз? Свободен си, каза Чендов. Иди си в четата. Свободен си и да живееш, каза и Кузман Велянов. Минаха няколко спокойни, весели дни и дебрищени започнаха отново да се позаглеждат във всекидневната си работа. Колкото и да бяха бързали в дните преди да се обяви възстанието, останала бе още много несвършена работа в тия високи планински места, дето всичко зрееше по-късно, а и лятото идваше по-късно, пък бързаше да си отиде по-рано. Поридищата наоколо имаше още неожинати ниви, имаше некосени ливади. Трябваше да се понабере шума за добитъка. А се отвори и друга работа. Сега да се смеле повече брашно, да се нацепят дърва за фурните, в които по цял ден се печеше хляб, да се докарат дърва от гората. Сега жените вършиха и най-тежката мъжка работа. Всичко бе останало на техните ръце, но мнозина от тия. Които идваха от позициите да нощуват в селото, сутрин позакъсняваха да се върнат, позастояваха се под дворовете си, пък ако имаше и някой гост, и той посягаше да помогне с нещо. Селски люде, стая всеки дневна работа се раждат и с нея живеят до последния си ден. Горе на позициите окопите бяха вече изкопани, струпани бяха дървета и камъни, дето беше нужно. Проточиха се яки прегради на стотици, стъпки по разполе и по надолец през градския път. Но имаше и още много нещо да се дотъкмява, та войводите и всички от началството все току ходеха нагоре-надолу или се събираха на куп да се съвещават и да решават. Разпределиха се людете на дружини, на чети и десетки, и всеки знаеше мястото си, войводата си и десетника. Разпределиха се и пушките, та където има бойци, само с коси или железни вили и секири, да има и по някоя е сигурна пушка. Имаше мнозина с добри пушки, особено между четниците, манлихери, мартинки, гръцки пушки, а и от избития Аскер бяха взети към стотина маузери, но имаше също мнозина, които бяха излезли едва ли не с голи ръце, с вили, коси, секири и разни други острия. Повикаха войводите Блажета Рилков и му дадоха един турски маузер, както му бе обещал Кузман. Дошъл бе и той тук, все тъй бос и гологлав, разгърден, дигнал в ръцете си една тежка тояга с пънче на края и избрал си я сам в гората. Дадоха му пушката с 20 патрона, нямаше повече. Научиха го да я пълни, накараха го да гръмне и пушката не трепна в силните му ръце. Сега какво? подметна му Кузман на шега. Сега, кажете само, не знаеше какво да отговори блаже от радост и от вълнение. Сега, турците, само да ти излезе некой насреща. Само да ми излезе некой насреща. Повтори Блаже. Поразместиха и топовете. Да бъдат по-далеко един от друг, а Кузман избра още трима млади топчи. На единия топ остана той с двамата помощници, а на другия по-старият му калфа с други двама помощници. Учетниците имаше 20 на бомби, донесъл бе от България няколко и банков. Бяха големи, тежки, свитили и се палеха с огън, с някоя цигара или скибрит. Разпределиха и тях по най-изгодните места за такова оръжие. На няколко места в селото се лееха куршуми, поправяха се и се почистваха оръжие, които от възстаниците отиваха да нощуват в селото, носеха сутрин храна и за другарите си на позициите. Бяха започнали да пристигат в дебрища товари с брашно, с хляб, с месо, докарваха и жив добитък и от другите села по Железник. Тук имаше и техни люде, събрали се бяха също и трите чети, а нали и цялото дело беше общо народно. Имаше управители в Дебрища, но никой не даваше заповеди и команди за тия товари с храна, и за още много други помощи, които идеха и от селото, и отвън за общото дело. Дебрища ни не забравяха, нито дори Мюдюрина, къдъната му и гърбавото му дете, никога той, макар да беше Мюдюрин, не бе ял толкова баници и тазгодишни годишни пилета. Пазеше го стража пред вратата, дето живееше, но селото се грижеше за храната му, така бе наредено пък и никой не бе запомнил със зло човек и болното му дете. Грижеха се дебрищани и за пленения аскер, хранеха го, лекуваха, както можеха, и ранените аскери. На петия ден се показаха турци. Въстаниците сякаш ги бяха позабравили, макар все за тях да се готвеха. Пръв ги забеляза китан Штъркот, та му се смееха. Не ли си Штърк, с дълги нозе, надалеко виждаш и без дюлбия 96. Бяха 20 на конници. Появиха се най-напред на най-96 дюлбия бинокъл. Отдалечения рит от към полето. Китан Штъркот тогава викна. Ехе! Турци! Той сочеше с ръка, но те бяха още толкова далеко, че някои и сега не можеха да ги видят. Насочи Иван Пенев бинокъла си. Едва що се показаха турците на тоя далечен рид, спуснаха се в дълга редица по един, по двама в някакъв дол и изчезнаха. Но Пенев не сваляше вече бинокъла си, не сваляше очи и щъркоти още мнозина от възстаниците гледаха все натам. Не мина много време и турците се показаха на друг един, по-близък рит и пак изчезнаха. По тия ридища и долища на към полето имаше безброй пътеки и проходи, та можеше да се мине навсякъде с кон леко и бързо. Турците се изкачиха и на друг, още поблиза Крит. Сега се виждаха по-ясно и Пенев каза. Баши Бозук! Но има и двама военни между тях. Съгледвачи. Изчезнаха отново. Въстаниците ги чакаха да се покажат на още по-близкия рит и те не закъсняха много. Показваха се пак тъй, по един, по двама и се събраха горе на рида, Спряха се там. Тоя път не бързаха да се скрият. Те разглеждаха оттам въстаническите позиции. Струпали се бяха по окопите на разполе всички въстаници и не беше трудно да се видят от насрещния рит. Виждаха се сигурно и окопите, прясната червеникава пръст и наредените тук там камъни. Виждаше се и знамето. Нека гледат. Никой не мислеше да се крие. Някой извика пискливо. Хаде! Елате по-близо де. Обадиха се и други от възстаниците. Да им пуснем по един А или стоповете бре. Войводите мълчаха. Нямаше защо да се горят патрони без полза и да мислят агаларите, че гиурите стрелят от страх. Но и те сега стояха дълго там, не посмяха да се приближат повече. Вместо да се спуснат в отсамния дол, проточиха се в дълга върволица, надясно порида, и там се спуснаха вдола. в дола. Сетне възстаниците. Ги видяха да се изкачват нагоре в планината, вдясно и някак зад дебрища. Към рожден отиват, рече някой. Може да се покажат сега некъде откъм гърба ни, додаде друг. Чендов махна с ръка на един от по-младите си четници. Върви там по рожденския път. Кажи на велко да си отваря очите. Тия келеши сега там ще се покажат. Турците не се показаха вече никъде около дебрища, а въстаниците все за тях приказваха през целия ден. Някои по нетърпеливи по-припрени току преглеждаха оръжието си, току се кривяха в окопите да се прицелват, да мушкат с щик, с вила, да замахнат с острата си коса, като че ли врагът вече се задаваше на среща. Случи се тоя ден и друго, което разтревожи цялата въстаническа позиция. Поставени бяха на стража неколцина, четници на половин час път от надолец нататък и тък му при зале слънце дотича оттам един четник, задъхан, едвам се държеше на нозете си. Къде са войводите? Чендов вече бързаше към него. Що има? Турци, турци идат по градския път. Е, е, не викай толкова. Далеко ли са? Далеко са още. Може да има 500 души. Мнозина от възстаниците чуха разговора им. Настана голямо оживление по цялата позиция. Някои от по-старите четници взеха да се шегуват. Я, нещо почна да мирише наоколо. Що се размърдахте, бре? Ами нали, турци, сме излезли да посрещаме тука? Скоро дотича и друг от стражите от татък на долец. Не са турци. Селени са поляни. След доста време, вече бе почнало да тъмне, на позициите пристигна Гьоре Павлев с четата си, а бе повел след себе си и една дълга върволица, селени от полските села, може да имаше до 200 души. Те всички бяха тръгнали от селата си само с по една турба на рамо и повечето бяха въоръжени само с коси и секири. Имаше и с пушки, но много от пушките бяха старовремски, севзи с кремъци и се пълнеха от към устието на цевта, по половин час след всеки изстрел какъвто беше гневлив Нешев, с това посрещна Гюрета Павлев. Къде си повел тия хора голи, боси? Имаш ли ум? Имам си ум аз, даскале, барем колкото ми трябва. Сопна му се Гюре Павлев. Тия люде са такива, че аз нема да ги оставя да ги изколят турците долу, в полето. Те ме крепеха долу през цялото време. И къде ще спрещи народа, като е рекал еднаж да тръгне? което разказа Георе Павлев на людете от началството, разказаха го четниците му и селените, които бе довел на цялата позиция. Цяла седмица са се кръстосвали из полето. Изгорили са много турски кули по селата, разбили са много хамбари да раздават жито и всякакво зърно на селския народ, избили са много кехаи и поляци турци, разрушили са два моста и изпокъсали са телеграфни жици, Изпорязали са телеграфните стълбове на много места между Преспа и Битоле. Ала сега, каза Георе Павлев, казаха и мнозина от людете му, сега се събира голема турска сила в Преспа. Целият преспански аскер, дошъл аскер от Велес и от Прилеп, готвил си и баши а и мнозина аги от Бегово и раздел се готвят да тръгнат насам. Въстанието пламна с всичката си сила главно по планинските места в Битулския вилеет, югозападна Македония, но голямо четнишко раздвижване на стана и по другите части на Размирната страна. В ръцете на въстаниците падна град Крушево и околията му завзети бяха много села, пътища и проходи, цяло Костурско, Леринско, Битулски Демирхисар, Охридско, Ресенско, Кичевско бяха, освен градовете, във властта на четите. Турците се слисаха, макар и да не бяха изненадани, те не очакваха такъв бърз и силен удар от презряната рая. В рожден веста за възстанието дойде на самия ден и линден. Още преди това път има по-добре вооръжени мъже от селската чета се бяха присъединили към четата на Велко Скорнев. Сега Бабин, селският двойвода, който бе останал да пази селото събра останалите си трима другари от селската чета и ги поведе горе, на площадката при църквата. Дона излезе да ги погледне. Какво ли търсят по това време всички въоръжени, кой с какво му гъл, посред бял ден? А бабино далеко и махна с ръка. Весело възбуден, лицето му лъщеше за червено и потно. Хайде! Учителки, честита свобода! Честита да е! Отговори Дона. И тък му да попита какво бе станало, воеводата я изпревари. Въстанието е обявено. Лека бледност, бяла сянка, мина по лицето й, като че ли не бе очаквала такава вест. Къде ли е Велко, какво ли ще стане с него сега? В това време оттатък при църквата започна да бие клепалото. Дона мълчаливо се прекръсти с страх и с радост. Къде ли е Велко, но може би всичко ще се свърши добре. И той скоро ще се върне при нея. Помогни, Господи, и честита да ни е свободата. Бабин бе наредил да бият клепалото, и го биха четниците му бързо и несръчно. Биха го, докато не се събра горе цялото село. Някои мислеха, че това е за празника, за Илинден, но воеводата всички посрещаше вън, пред църквата, с гръмливия си глас. Честита свобода! Въстанието е обявено. Нема веке къди и бегове, ни паши, ни султани. И после, хайде, вие жени, влизайте в църквата и палете свещи за живи и умрели. На старейте и на всички събрани там, мъже той каза. Сега селото е под моя команда, но и старейте ще си бъдат старей. Тук ще бъда аз в училището и навсекъде, дето трябва, а целото село ще се грижи за прехраната на четата. Ние сме тука, четирима души. И който иска, и който има оръжие, може да дойде с нас. Ще пазим селото, а ако ни повикат, може да отидем и другаде да се бием с турците. Сега му е времето. Хайде, честита да ни е свободата, а вие, жени, палете свещи в църквата за живи и за умрели, че кръв много ще се пролива. Зашумяха събраните тук люде, раздвижиха се. Някои от жените проплакаха с глас, но и се усмихваха през сълзите си. Свърши се с робската неволя. Честита свобода. Присъединиха се към четата и други мъже. Някои от тях се спуснаха към къщи да донесат оръжието си. Някоя още преди това добре наострена секира. Някой пиштов, коса или само кривак, избиран из цялата гора и обкован с желязо. Щастливи и прещастливи, които имаха пушки, па макар и старовремски кремаклийки, ето, дойде му времето. Дошла бе тук и Дона, и около нея се събираха жени, поспираха се и мъже, всички очакваха тя да изкаже някак общата тревога, общите страхове и общата радост. Какво ще бъде сега християнското царство, какво ще стане с тях самите, как и на къде ще се обърне целият им живот? Да каже, тя знае по-добре, нали беше учена и нали беше жена на войвода. И Доно отговаряше, както знаеше, на градушка от въпроси. Кой ще управлява? Ще плащаме ли Вергия? Какво ще стане с турците? Кой ще вземе турските чифлици? Ще имаме ли наше войска? Тоя народ, поробен от стотици години, не умееше да се радва. Не се сещаше някой да изпее поне една песен. Само децата тичаха наоколо и дигаха шум и викот. Стояха тук тия бедни люда някое време. Усмихваха се един на друг, казаха си по някоя дума, погледаха се, като че ли всеки очакваше да види другия някак преобразен, по-друг, и току започнаха да се разотиват. Поспираха се при дона някои от жените, които имаха в четите свой люде. И питаха и тихо, сдържано, да не лечи много тяхната огриженост сред общата радост в тоя хубав, светъл ден. Немаш ли некоя вест, учителке? Къде са людете ни? Здрави ли са, живи ли са? Да знаеме поне. Не се тревожете, майчици и сестрици, отвръщаше Дона. Бог ще пази людете ни. Ще получим добри вести. Горе, на площадката, остана само новата селска чета. Сега 12 мина мъже заедно с войводата. Настаниха се в училището. Дона държеше вързани и двете кучета, да не лаят почетниците. Накрая на площадката на най-високото място, застана часовой в селските си дрехи и с пушка в ръка. Оттам се виждаше цялата долина, гората, височините наоколо. Виждаха и него от дворищата и пътеките на среща, виждаха го като знак на новото, което бе дошло на новия живот, който започваше. Часовоят се сменяваше всеки 4 часа и който нямаше пушка. Вземаше пушката на другаря си, но за тия които го виждаха отдалеко, беше все същият, застанал там на високата скала, буден страш на селото, на тая чудна свобода, която бе дошла. А инак животът си потече пак по своите си пътечки, пак същият за тия люде далеко тук, сред планината. Минаха няколко дни и още няколко. Доколкото бяха останали люде в селото, всяка сутрин излизаха по работа и с разхвърлените из планината на около криви нивици или ватки, или пък в гората, а по дворищата се мяркаше само по някоя жена или дете. Тихо беше по селото, само реката шумеше в долината, тракаха там и двете воденици. Само часовоят стоеше горе, на каменната площадка виждаше се как стърчи пушката му и как той час по час дига ръка да засени очите си, да разгледа наоколо така пет дни наред. Ама наистина ли дойде край на робската неволя и теглила? Наистина ли турски насилник няма да стъпи вече в рожден? Не, още не. Всяка нощ, откакто бе обявено въстанието, от всеки двор, от всяка поляна се виждаше ту тук, то там по хоризонта бледа зара, светлееща розова мъглица, някъде отвъд хоризонта горяха села и чивлици. На третия ден мина пътник от към Дебрища и донесе вест от рожденската чета, донесе поздрави от всички четници рожденци. Всички били здрави и живи, вече са се сражавали с турци, но никой не е пострадал. На петия ден часовоят от площадката забеляза далеко по криволиците на пътя за града някакви люде на коне. Той не можеше да види добре какви бяха тия люде, та повика войводата. Дотича бабин, дигна, и той ръка на очите си и бързо отсече. Турци, не виждаш ли? На коне пушките им блестят. Може да са наши. Промърмори часовоят. Не са наши. Виждам ги аз, продължи селският двойвода и гласът му започна да потреперва. Ще трябва да ги срещнем, да ги върнем. Хайде и ти с мене, сега не ни трябва часовой. Той се отправи бързо към училището, следван от часовоя – който дигна пушката си като кривак. Скоро след това в долината се спуснаха 12 души мъже в селските си дрехи и едва половината от тях имаха, що годе здраво оръжие. Излезе да ги погледа от площадката. Дона показаха се жени, деца и подворищата на среща. Селото бе забелязало приближаващия се враг и му пращаше своите защитници. Като започнаха да се изкачват 12 мината мъже по три буки – Войводата ги пръсна във варига от двете страни на пътя. Те вървяха напред, приведени поради нагорнището с неравни стъпки, и то някой ще хлътне в тръпчинка, то друг ще се изправи цял върху някой бряг, но се виждаше, че никой не искаше да изостане от другарите си и цялата варига се приближаваше стремително към врага. Щом ги забелязаха, турците се спряха на купчина на пътя и ги гледаха от конете си. Те бяха същите, които се бяха показали при дебрища. И отдалеч личеше, че приказваха нещо. Съвещаваха се, види се, клатеха глави, замахваха с ръка. Селените излязоха на почти равно място срещу тях, върху дългия гръб на височината. И сега не ги отделяха повече от 400 до 500 стъпки. Варигата започна неусетно да забавя ход и воеводата, загледан в турците, остана сам пред другарите си. Турците стояха с конете си, все на същото място, сега вече неподвижни върху високите седла и пушките им стърчаха нагоре, готови всеки миг да се насочат за стрелба. Един от селените каза, «Що, живи ли ще ги ловим?» В гласа му дрезгав от умора, прозвуча укор към войводата, който вървеше нататък, дигнал високо глава. Дрезгавият сърдит глас го спря като юзда. Той се огледа, и като забеляза няколко плитки до очинки от двете страни на пътя, размаха пушката си. Хващайте посия, Костадине, ти там, Атанасе, Гьорре, хей там. Но докато бунтовниците заемаха позиции, турците сбутаха конете си, обърнаха се без да бързат и поеха обратно по неравния път. Аха, изкрещя след тях един от селяните. Не ви държи, майчичката ваша. Чакайте де, псета крастави. Огън, чу се грамогласната команда на войводата, както доскоро, когато извеждаше селската чета на учение. Би, изгърмяха в проточен, безреден залп 7-8 пушки и револвери. Огън, викна пак войводата, застанал прав с пушката си. Би, и отново в тишината на горещия летен ден. Пака пак колибка пуктрастрае. Турците не промениха хода на конете си, и вървяха нататък, сякаш бяха обърнали презрително гръб към бунтовниците. Бабин дигна глас да се кара. «Що бре? Толкова ли не можете да улучите ни един? Ами, ей ги де! Са! Стреляйте, бре! Ще избегат! Пака пака капок!» Малко по-нататък цялата група на турците навлезе в една низинка, сякаш изеднаш потъна и се скри в земята. Селените наскачаха от позициите си, и дълго гледаха нататък, след изчезналия враг. Тюх! Един барем да бехме съборили. Пушките ни не бият добре, а пиштов къде ще удариш. Избегаха майчичката нихна. Турците се показаха на един далечен завой на пътя и скоро съвсем изчезнаха. На третия ден, след като пристигна Гьоре Павлев с дружината си на въстаническите позиции, зададоха се турци от двете страни срещу дебрища. Те, изглежда, бяха тръгнали много самоуверено срещу възстаналите гиури, по-голямата им сила. Аскер и Башибозук от Преспа бе тръгнала направо по пътя за Дебрища и само беговските и разделските агалари се зададоха малко по-късно, направо през ридищата на към поле, пък и беше по-къс този път за тях. Аскерът и преспанският башибозук вървеше много непредпазливо през теснините, по които криволичеше пътят за дебрища, щом започнеше да навлиза в планината. И това беше признак за тяхната самонадеяност. А като наближиха на около един час от възстаническите позиции, Аскерът даде път на Башибозука да мине, той пръв срещу възстаналото село. Така бяха пожелали главатарите на Башибозука. Те първи и сами да се справят набързо с непокорната рая. Предните стражи на възстаниците следяха всяка стъпка на турците по градския път, и непрестанно веше по някой от тях до позициите да донася на войводите за движението на врага. Георе Павлев пръв се сети да каже, те идат като на сватба. Ами е ние да хванем по-здраво пътя, та да ги посрещнем по-отдалеко. Какво ще ги чакаме да дойдат чак тука? На много места надолу край реката стръмнините бяха надвесени над самия път, издаваха се напред скали и брегове. Грамада от скали стърчеше и срещу позицията при надолец, на оттатъчния бряг на реката, но не беше и стотина стъпки далеко от пътя. Войводите отделиха три групи от по-старите четници и две от тях, по петима души, изпратиха напред, а петнадесет души изпратиха на отсрещните скали. С тия последните отиде по своя воля и Никола Нешев. От разполе се виждаше как пълзяха насам беговските и разделските, турци. Те се движеха бавно. Такова беше мястото, ту се показваха по ридовете, ту се скриваха по дълбоките долове и бяха още далеко. Турците и тук направиха една грешка. Вместо да ударят и от двете страни едновременно, те не се изчакваха и през панските агалари бързаха насам. Първи се вчепкаха с врага предните стражи, които откриха огън и не отстъпиха от прикритията си, докато не се приближиха турците на опасно разстояние. След това стражите се присъединиха към първата група четници по стръмнините над пътя, а по-късно всички се присъединиха към втората група. Тия малки групи четници не можеха да спрат за дълго турците, но агаларите плащаха с много жертви всяка своя стъпка напред. Теснините надолу по реката ехтяха от гърмежи. Най-сетне стражите и първите две групи четници се прибраха на възстаническите позиции и не бяха дали нито една жертва. Показаха се на един доста отдалечен завой и турците. А преди това още се дочу глухо думкане на тъпани. Мнозина от въстаниците сега се поплашиха, раздвижиха се неспокойно, уловиха се прибързано за оръжието си, започнаха да се озъртат и да се споглеждат но турците насреща вече повече привличаха погледите им. Един по-старичък Дебрищанин каза благоразумно. Да беха сложили тука единия топ. Ей ги, от тука идат. Никой не подзе приказката му. Виждаше се, това бяха излишни думи, с които искаше той да прикрие страха си. Ала смущението сред възстаниците не продължи много. Турците бяха изчезнали за малко по завойте надолу, и когато се появиха отново, възстаниците ги посрещнаха с шиги. Нещо взеха да се позабавят. Майно зете им започват да ги връщат назад. Е, нема сега да ви посрещнем пържени яйца и баници. Язък за къдените им. Секи ще остави по три-четири вдовици. Не са били много, бре, каза някой от еднаш. Сега се виждаше цялата турска върволица. Те не бяха повече от 150 души. Дигнали бяха и един голям зелен байрак. Думкаха в далечината няколко тъпана, пискливо виеха и няколко зурли. Сега ще им надупчат тъпаните уния там, от скалата, чу се глас някъде по възстаническите окопи. Въстаниците следяха напрегнато движението на турците, но по-любопитна беше за тях изненадата, която готвеха на приближаващия се враг, скритите зад скалите насреща техни другари. Турците забелязаха отдалеко възстанишките позиции, повървяха колебливо още някое време и тия, които вървяха по-назад, побутваха по предните, но после всички се спряха на пътя в гъста тълпа, само тъпаните задумкаха по-бързо и зурлите завиха по-рязко, сякаш напук някому. Хай пусти да останете. Израмжа през зъби някои от възстаниците и гласът му се чудалеко по стихналите позиции а проточи глас друг, като се бехте затичали. А сега де? Зор, а? Тесно е тука, а? Ще изпотите кожа задниците си сега. Турците, като че ли чуха тия предизвикателни думи, неколцина от тях изкочиха напред. Засвяткаха ножове и атагани в ръцете им. Полюшна се напред и големият зелен байрак. Една голяма група, може би половината от турците, като подаден знак – се отдели от пътя и се втурна през реката чак до другия и бряг в подножието на височините, които се издигаха там. Заели по този начин цялата теснина, те тръпнаха напред. Зеленият байрак се раздипли цял, яростно задумкаха тъпаните, завиха зурлите. Нататък, по завоите на пътя, се показа вече и По възстаническите позиции стана още по-тихо. И пак тъй, като че ли възстаниците тук бяха само наблюдатели, които чакаха с притаен дъх да видят какво ще направят скритите им другари по скалите от среща. Някой нетърпеливо извика. Ами какво правят? Защо не стрелят още? Дясното крило на турската колона наближаваше подножията на стръмните скали, вече се изравняваше с тях, а отгоре не се чуваше ни един изстрел. Дори и Георе Павлев изпсува грубо и додаде. Измреха ли там всичките? Его и Аскерат наближава. Тогава неочаквано се чуха един след друг два взрива, оглушителни в тая теснина, и като ехо след тях гъст пушечен залп, който се проточи в бърза стрелба и не спря. Цялото дясно крило на турците на два пъти се люшна далеко назад, пречупи се и на отворилото се празно място в подножието на скалите останаха да лежат убити и ранени техни люде. Виждаше се как двама от тях пропълзяха да настигнат другарите си. Сега думкаше само един от тъпаните, млъкнали бяха и пискливите зурли. Ура! Надигна се вик от към възстаническите окопи. Започна се стрелба от сам, от към окопите и бързо се сгъсти. Нямаше какво да се чака повече. Настана бъркотия сред турците, нахвърлиха се те един до друг, един през друг, зад всеки камък и транак, във всяка вглъбнатина и дупка, но нямаше къде да се скрият. Откриха и те огън, но стрелбата им беше нестройна, припряна. Въстаниците се прицелваха и стреляха усърдно, без викове и песни. Нямаше време за губене. Мнозина от турците започнаха да пълзят назад по лакти и колена. Изчезна някъде и знамето им млъкнаха зурли и тъпани. Някои наскачаха и стреляха, като вървяха. По няколко стъпки заднишком наскачаха и други, които се обърнаха да бягат. Бързо се надигна цялата им дружина и всички се втурнаха надолу по пътя и реката. «Ура!» викнаха сега въстаниците и още повече зачистиха стрелбата си. Мнозина от тях бяха мислили, че ще избият всичките турци, пък на опразненото място не се виждаха повече от тридесетина трупа, ала още не беше всичко свършено. Едващо се бе обърнал Баши да бяга. От към последния завой на пътя се зададе аскерат. Сред бързата стрелба на въстаниците чу се нататък войнишка тръба. Още от завоя войниците се пръснаха през пътя и реката между стръмнините от двете им страни, та и те тръгнаха насам на гъста тълпа. Приближаваха се бавно, ала стремително повлякоха със себе си и баши Не стреляйте, викна Чендов. Чакайте да се приближат. Те са луди, каза Иван Пенев. Като стадо идват срещу пушките ни. Мислят си, че георските пушки не убиват. Обади се от окопа Расков. Слепи фанатици. Продума като на себе си Банков и додаде гласно. Те офицерите им ги карат. Наявна гибел. Всичко се повтори от самото начало и като че ли не беше ставало. Колоната на турците се приближаваше насам, още по-гъста, четниците от скалата насреща им търкулнаха пак две бомби и пак останаха в подножието на скалите турски трупове, въстаниците започнаха пак да стрелят и още по-осърдно. Опитаха се някои от турците да залегнат тук и там, но тълпата напираше от дире, байракът се люлееше някъде назад, после от еднаш цялата тая безредна тълпа, като че ли се дръпна, поколеба се за един-два мига и се втурна да бяга надолу между стръмнините. Ура, викаха въстаниците, наскачали прави в окопа, а някои и горе по нас и викаха лудо, те и забравиха да стрелят. Ехе, дръжте ги бре. Гъстата навалица на турците сякаш отхвърляше от себе си улучените техни люде, те и по пътя надолу и по реката се виждаха доста трупове. Още не бяха се скрили турците зад първия завой, от окопите се спуснаха след тях неколци на въстаници, а после още и още тичаха надолу, като да се надбягваха. Бързаха да вземат оръжието на убитите агалари. После те събраха набързо в едно трапище нататък труповете на убитите, турци, и нахвърляха върху тях камъни и пръст. А разделските и беговските аги продължаваха да пълзят по ридовете на към разполе. Сега повечето от възстаниците се струпаха по окопите на разполе. Всички бяха развеселени от победата и пак започнаха шиги. Ние царски аскер накарахме да бяга, та от беговските цигани ли ще се оплашим. Ще довтасат тука с изплезени езици и живи ще ги изловим. Ама що християнски души са погубили ей тия катили, дето идат сега, ние си знаеме долу в полето. Обади се един полянец от тия, които доведе Георе Павлев. Най-сетне новите нападатели се показаха по отсрещния, най-близкия рит. Те бяха около 50 или 60 души и се пръснаха нестройно по целия рит. Никой от възстаниците не се и помръдна да се скрие в окопа или да дигне оръжие. Чендов се обърна към Милуша Банков, едва едва усмихнат и проврял, както правеше често пръстите на лявата си ръка в гъстите валма на брадата си. Даскале, ето ти мирното турско население. Банков отговори: Ние изпълнихме към тех своя дълг на хора и борци за правда. И после това не е вече мирно население. Всички очакваха, че турците ще се спрат на билото на отсрещния рит. Те не бяха много. И наистина, те се задържаха там, но за късо време. Колкото да си поемат дъх и да се съберат всички горе. Изглежда, бяха си почивали отвъд рида, за да не стоят дълго тук, но открито. Щом се събраха всички, пак тръгнаха насам по един, по двама и на малки групи. Някой от възстаниците каза, «Те какво право върху нас?» Тогава излезе напред Георе Павлев, какъвто беше дребничък и сух, тъпушката му стърчеше едва ли не по-висока от него. И излезе той пред окопа, погледна Чендова, потърси с очи и другите войводи и началници. Сетне посочи с ръка надолу към турците и каза високо. Тия на мене ще ги оставите. И без да дочака някакъв отговор викна. Хайде, полянци! Тия нас ни чакат. Веднага на излязоха от навалицата на възстаниците седмината му четници, но се изсипаха напред и всички полски селени, които бе довел, широки, груби люде, тъй сега, докато излизаха от навалицата, се чуха подвиквания. Полека бре ще ме събориш. Обре, шопе, ще изпогазиш людете. Такива бяха тия люде, груби, тежки и в говор, и в движение, и в походка, с дълги яки ръце и големи глави. Облечени бяха все в бели ризи с високи, разтворени яки и разкопчани пазви, с широки ръкави и препасани с червени пояси, а отгоре с черни вълнени ресачки. Някои от тях бяха с пушки повечето е взелики и няколко от тия, които си бяха взели сега от турците, а всички други бяха надигнали коси и секири. Не даде никакъв знак Георе Павлев, а тръгна надолу, следван от четниците си, втурнаха се след тях на тълпа селените, боси, гологлави, с голи космати гърди и опънати мускулести шии, надигнали остри коси и секири. Между тях беше и Борис Глушев, Отдалеко се познаваше с градските си дрехи. «Да, скале, къде?» – викна подир него Чендов. Борис не му отговори, не се и обърна, може би не го чу. Нестройната дружина на поляните бързо се отдалечи от въстанически окоп и слизаше стремително надолу, човек до човек, рамо до рамо, мълчаливо. Чуваше се само звънтенето на някоя коса или ще тропне в някой камък дръжка на секира. Приближаваха се насам – и турците от среща почнали бяха и те да се спущат по надолнището на отсрещния рит. Но турците, като стигнаха до към средата на стръмнината, започнаха да се поспират и да стрелят, да се оглеждат, де да, да застанат на посия. Ридът беше гол, тук там разяден от поройща, не се виждаше наоколо ни дърво, ни някой по-голям камък. Все пак те спряха тук, някои залегнаха на открито, други приклекнаха на едно коляно, и всички стреляха едно след друго срещу селската дружина. А те, селените, не се поколебаха ни за миг срещу тая стрелба. Вървяха все напред, гъсто един до друг, мълчаливо. Тук там падаха някои улучени от турските куршуми, но другарите им продължаваха да вървят, минаваха край тях или дори прескачаха труповете им и убитите оставаха зад дружината, която продължаваше да върви. Сякаш не се сещаха да стрелят и тия, които имаха пушки, а само тия, които имаха и ножове за пушките си, позабавиха стъпки и слагаха ножа, побутвани и повличани отново от другарите си наоколо. Кой ще се спре да стреля? Кой ще го остави да се спира? Имаше тук негли едно общо, мълчаливо решение да се улови врагът направо за гушата, с ръце и ногти. Всички тия люде бяха водени от неукротима ярост – напластявана от дълго в душите и сега кипнала от с всичката си бясна, сляпа сила. И те вървяха напред, прескачаха улучените си другари, стискаха здраво дръжките на косите и секирите, опулили кръвясали очи. Борис Глушев, обграден от всички страни от тия груби, сурови люде, се задъхваше, но не от умора, а от някаква студенина, която се надигаше дълбоко от отробата му, през гърдите му до гърлото. Той се опита да гръмне с пушката си, да направи нещо, за да излезе от едно вцепанение, което обхващаше дори и мозъка му в черепа, но другарите му наоколо го изблъскаха, понесоха го напред и той вървеше, вървеше с тях мълчалив и цял настръхнал от ужас. Той чувстваше, той виждаше какво ще стане, виждаше страшните лица на тия разерени люде, Разголените им космати ръце, чуваше хрипливото им, тежко дишане. И вървеше с тях, не можеше и да спре, не биха го оставили да се спира. Оставаха назад, само убитите или ранени, които не можеха повече да вървят. Срещата стана там, дето се бяха спрели турците на стъмнината. Те гърмяха и от упор в селените до последния миг, но тогава започна страшна сеч. Започна коситба на живи люде. Селените връхлетяха срещу турците и пушките им, паднаха още мнозина от турските куршуми, но бяха размахали вече коси и секири. Още в първите няколко мига бяха съсечени мнозина турци, отрязани бяха нозе и ръце, разцепени бяха до шията глави, разсечени бяха рамена, търкулнаха се на засъхналата трева, отрязани с един замах глави и труповете падаха по-далеко от тях. Останалите живи турци, ужасени се обърнаха да бягат, да се отдалечат от страшните острия, но селените бяха до тях, бяха в петите им, не се спираха, не се уморяваха и страшната сеч продължаваше нагоре по страмнината. Най-сетне Борис Глушев се отпусна на колена и падна ничком, да не вижда повече страшното клане. До билото на Рида стигнаха само неколцина от турците и побягнаха нататък. А като се връщаха селените назад, със същото настървение грабеха оръжието на убитите турци и доубиваха ранените с секирите си. Настанаха весели дни за въстаниците, един след друг, тамина и цяла седмица. Мъчеше ги само горещината през тия дълги летни дни. Радваха се те на победите си, на оръжието, което бяха успели да вземат от турците на хубавите си примамливи надежди. Тяхната радост премина и в селото, след толкова страхове, които бяха преживели там жените и децата, като чуваха трясъка на битките. Отиваха до селото по някой от възстаниците за една или друга работа, отбиваха се по домовете си, спираха се по улиците и се хваляха. Бегата галарите, бием ги като зайци. Още не бе паднал в боевете ни един дебрищанец. Доколкото имаше убити, бяха все от полските села и ги погребваха там в братски гроб на една поляна зад позициите. Донесоха в селото само на колци на по-тежко ранени и жените се надпреварваха да ги лекуват. Учеше ги да лекуват рани от куршум баба Пълна. Слезе на позициите Велко Скорнев, каза на Чендов, а там бяха и други от началството. Нас ни оставихте горе и по пътеките да пазим като поляци. Момчетата не искат да стоят повеке. Нека отидат други сега там. Да помиришем и ние Барут, че ще забравиме миризмата му. Тук беше и Никола Нешев, смъкнал се бе от канарите на среща, та се сопна на младия войвода. Дето те поставят момче, там ще стоиш. А да не мислите вие там, че ще ви отмине. Ще дойде ред и до вас не бойте се. Но Чендов познаваше по-добре людете си и всичко, що се отнасяше до комитство, до оръжие, и бой, та тръгна по окопите и избра към 50 души селени и четници и избра им за войвода и един от селските войводи, които бяха там, а Велко ги отведе нагоре в планината да пазят те сега пътищата и пътеките наоколо. Скорнев още същия ден слезе с четата си и зае опразнените места по окопите. Случи се тъй, че Велко Скорнев си намери място в окопа до Борис Глушев. По това време Борис бе излязал някъде и върху насипа на окопа беше сложена само пушката му. Велко бе влязал да си подреди едно и друго, че тук, в окопа, повечето от възстаниците изпяха нощно време. Той остави там турбата си, гуната си, донесе и един камък за седене, пък и за възглаве. Загледа се в чуждата пушка върху насипа. Взея, отвори я, погледна и вътре, не бе си грижил много за нея, стопанина ти. Чу се зад него глас. Не съм я чистил скоро, пък и не знам как да я разглубя. Бори скочи в окопа при него и продължи. Зацапана е повече с прах, не съм стрелял много с нея. Велко се усмихна мълчаливо и пак отвори пушката му. Извади от една малка чанта, която носеше през рамо, валмо кълчища, зацапани с маска, и започна сръчно да чисти пушката. Борис го гледаше някое време, после каза. Да ме види Георе Павлев с такава пушка, ще ме накаже. Познаваш ли го? Как да не го познавам? Его е, извърна се велко и продължи. Ходи той некое време в четата на Чендов, околиската. Ти откъде си? Отрожден. Там е учителка Дона Крайчева, нали? Да, отвърна Велко, едва едва усмихнат и по загорелия му врат запълзя червенина. И попита, без да погледне Бориса, познаваш ли я? Ами ние сме роднини. Баща ми и майка и са братовчеди. Тя ми е жена. Не можа да се сдържи Велко и още по-гъста руменина пропълзя по врата, по лицето му. Ти ли си, сложи Борис ръка на рамото му. Чух аз, че Дона се омъжила за тамошен човек. Ето сега, ние сме роднини с тебе, казвала ми е тя, като чухме, че си дошъл в дебрище. Виждал съм те аз в четата. Трябваше да ми се обадиш. Велко помръдна рамена свенливо. Те бяха вече заедно, хранеха се заедно, спяха в окопа, свити един до друг. А през деня, като напече жешкото слънце, Велко ще скочи, ще изтича на реката и ще се върне с пълно канче вода. Искаш ли пресна водица? Слънцето измъчваше най-много въстаниците през тия дни на открито в окопите. Беше много горещо, макар и толкова навътре в планината, знамето по цял ден висеше неподвижно като пречупено крило. Реката наблизо беше все пълна с люде. Пиеха без насита, плискаха се, но и водата бе намаляла, дълго не бе валял дъжд. Не беше много в изобилие и хлябът. Към 800 здрави мъже седяха тук, и не беше лесно с прехраната им за Дебрища и за другите бедни железнишки села. Добре, че реката е барем тука, утешаваха се въстаниците. Турците бяха изчезнали и нямаше никаква следа от тях. Дали не бе възстанала и преспа? Какво ли ставаше по другите краища на Македония? От никъде не идваше никаква вест. На десетия ден след обявяването на въстанието се чуха някъде далеко топовни гармежи и ехтяха през целия ден. Това е към Крушово, каза Чендов. Може да се е дигнала и битоля. Може да са влезли наши там. Подзе някак замечтано на Умов. Тък му по това време Крушовската република преживяваше последните си часове по техтеже на турските топове. Две недели по-късно и полето долу, край двете турски села. Почерня от Аскер. Турските войски под командата на Назар Паша започваха своето решително настъпление срещу въстаническите позиции по цялата възстанала област. Назър Паша тук прилагаше изпитания план на английското командоване срещу бурите в Трансвал. Десет табура Аскер потегли в четири колони от Битоля, Ресен, Охрид и Прибилци към Смилево, където беше главният штаб на въстаниците. Девет табура в две колони от Битоля и Лерин – през планините Баба и Суха гора пребродиха областта между Битолското поле и Преспанските езера. 20 дружини от Корче, Кайляри и Суровичево настъпиха в три колони към Костурско, 8 дружини в три колони от Дебър, Кичево и Охрид. Настъпиха към Кичевско. 18 дружини в колони от Охрид, Ресен, Кичево, Прибилци и Дебър навлязоха в Охридско. Десет дружини се отправиха също към Железник. Освен съответната кавалерия и артилерия, към тая войска бяха организирани и два големи отряда башибузук. Непрестанно прииждаха войски от Албания и Мала Азия и цялата турска военна сила срещу въстаниците в Македония стигна до 264 дружини. Беше рано сутрин и повечето от железнишките въстаници бяха се струпали край реката, Чуваше се оттатък викот и смях. Някой бе паднал във водата или пък бяха го бутнали да се поразхлади. Китан Штъркот не обичаше много водата и не бързаше да си наплиска лицето тая сутрин, пък и забеляза той, че далеко нататък, на към Бегово и раздел, ставаше нещо необикновено. Войводо подвикна на Чендов, а там наблизо беше и Пенев. Вижте, ей там долу с дюлбията, Що става там, черней се, белей се. Иван Пенев насочи бинокъла си и гледа дълго нататък. Аскер, каза той, и все не сваляше бинокъла от очите си. После го подаде на Чендов. Може да има до два полка. Довлекли са се още през нощта, изглежда. За късо време по реката оттатък на ни един човек, всички се струпаха тук, на разполе, и гледаха, сочеха с ръце, преброяваха Аскера, макар да се тъмнееше нататък само едно неясно петно. Късно след обед дотича един от четниците, които бяха на стража по градския път. Отиде и пошушна на охото на Чендов. От към града иде много аскер. Проточил се на един час место по пътя. Чендов поглади с цяла шепа мустаките си, зарови пръсти в гъстата си брада и рече, «Харно, харно! Вие стойте там и отваряйте си очите!» като наближи към вас, пратете пак некого тука. Четникът се отдалечи пак по градския път и до вечерта не дойде никой с нови вести. Не се забелязваше нищо повече и долу, край двете турски села. Само няколко редици бели шатри бяха изникнали там през деня. Виждаше ги ясно с бинокъла си Иван Пенев. Тая нощ мнозина от възстаниците не можаха да заспят до късно. Чуваха се по окопите тихи разговори, някой ще се изкашля или ще въздъхне. Час по час някой ще се измъкне от окопа, ще се отдалечи за малко някъде и пак ще се върне с тихи стъпки, сякаш да не разбуди другарите си. По дължината на окопите и от двете страни се мяркаха часовоите. Шумеше оттатък реката непрестанно. В тихите разговори, които се водеха тук и там по окопите, рядко ще се чуе да се спомене за Аскера, който се бе появил долу, в полето. Приказваше се за родното село, за децата, за нивите, за воловете, разказваше се някаква дребна случка или далечен някакъв спомен. Но сънят не идваше. В една падинка за токопите при разполе се бяха събрали всички от началството и всички селски войводи. Нямаше какво да приказват те много. Идваше, дошъл Беаскер и предстояше решително сблъскване с него. Стана дума да се заемат на ново скалите край градския път. Какво друго имаше да се готви и подготвя? Готово беше всичко още от първия ден и всичко се знаеше. Сега оставаше само това. А то си беше винаги най-важното за всички тия люде, които се бяха дигнали срещу султана. Оставаше това, доколко ще изтрае човешкото сърце. Идеше насреща голяма сила. Месечината изгря късно тая нощ и беше тихо по възстаническите позиции. Чуваше се само шумът на реката. Новият ден започна с топовни гармежи. Беше пак ясно, слънчево утро и горещината започна още с изгрева на слънцето. Полето нататък, в далечината, беше забулено в утрини мъглевини. Едвам се тъмнееха долу, в подножията на далечните ридове, двете турски села но бялото минаре на джамията в Бегово не се виждаше. Всички чуха по позициите, че двата първи топовни гармежа бяха дошли оттам, но нищо не можеше да се види нататък, сякаш дойдоха някъде изпод земята. Ала два-три мига след това се чуха нови два гармежа, сега ясно и близо. Двата снаряда избухнаха един след друг вдола пред разполе. Струпаха се при отсамния окоп почти всички възстаници да гледат как се премерваха турците. Лум-лум, лум-лум, чу се наново, глухо и стежко, но сега два пъти, едно след друго, види се, стреляха четири урадия. Рао-рао-рао-рао, избухнаха и четирите снаряда пак вдола, та се виждаше как отскачаха камъни, пръст и скоренени храсти. Не могат да ни стигнат, зарадва се някой прибързан, може и да не ни виждат толкова далеко, добави друг. Следващите четири снаряда избухнаха на 20 настъпки пред окопите. Тавастаниците се стреснаха повече от зловещия им вой, отколкото от трясъците им. Войводите се разтичаха. По местата си, всички в окопите, долетяха нови четири снаряди, но избухнаха сега на 50 на крачки зад окопа. Орадейната стрелба продължи още доста време, но все така снарядите избухваха пред окопа или зад него. Не се случи да попадне в окопа нито един. Стреляха полски оръдия и снарядите, изхвърляха гейзери от камъни и пръст, а когато се случваше да ударят в някоя скала, трясъкът им беше оглушителен. Планината ехтеше цяла, по два пъти и по три пъти се повтаряше всеки гърмеж. Въстаниците на разполе се бяха изпокрили в окопа, само Иван Пенев стърчеше там, дигнал с две ръце бинокъла си. Сега страхът у всички беше голям. Всички се чувстваха безпомощни срещу страшната сила на снарядите, срещу невидимия враг. Някои трепваха и се привеждаха при всеки гръм, споглеждаха се пребледнели. А други на бяха се свили ничком на дъното на окопа, запушили с две ръце ушите си. Борис Глушев забеляза, че бе побледняло лицето и на Велко Скорнев – а и неговото сърце се бъхтеше високо чак до гърлото му. Те и двамата се усмихнаха на страха си и Велко каза, «То е, че не можеш нищо да му сториш. Лети върху тебе отдалеко и ще те дигне цел». А людате по окопа при надолец пак бяха наскачали, сочеха с ръце, махаха, дигаха врява и чакаха все нови снаряди, за да наблюдават невиждано зрелище. Те бяха малко встрани и до тях не можеха да стигнат топовете, които стреляха от полето. В разгара на стрелбата дотича там пак един от стражите по градския път. «Къде са войводите?» попита той. Зачуха се гласове услужливо. Еги е там, в другия окоп». Ей Гочендов, гледа с бинокъла. «Там са те сега, там е зорът». Тък му в това време избухнаха нови четири снаряди на среща. «А, бре, идете извикайте некого от войводите». Каза четникът. Той самият не се решаваше да отида до другия окоп. И никой друг не се помръдваше. Зачуха се шеги. Хапе там. Мечка има там. От окопа неочаквано скочи Любен Расков и се отправи към другия окоп с пушката си в ръка. Мнозина се загледаха очудени след него. Яго, гражданина! Ала не бе направил Расков ни 30 настъпки нататък и тък му в тоя миг засвириха завиха нови няколко снаряди. Избухна само един и се случи точно пред Расков. Ахнаха мнозина от окопа, видяха как се преметна той във вихрушка от камъни и пръст в следващия миг и изпопадаха на части от тялото му, зина там цяла яма. Сега се спуснаха неколци на, на нататък и пръв между тях беше четникът от предната стража. Чендов сам излезе от окопа и го попита отдалеко. «Идат ли?» «Идат», и четникът понечи да каже още нещо, но Чендов му махна с ръка. Стига, знам. Върни се при другарите си и като наближат, отстъпвайте насам. Нямаше вече какво да се крие и прикрива. Многоброя на скер пълзеше насам и поридищата под разполе. За някое време оръдията престанаха да стрелят. Сега настана трескаво оживение и по двата окопа. Войводите пак изпратиха групи от постарите четници да заемат теснините по градския път. С петнадесете души, които заеха скалите отвъд реката, тоя път отидоха и Нешев и Наумов. Мнозина от останалите по окопите въстаници дълго не можеха да се успокоят. Едни разговаряха високо, махаха ръце, въртяха глави, други все оправяха мястото си в окопите, размахваха оръжието си слагаха без нужда камъни по насипа. А имаше и такива, които често попоглеждаха назад към селото. Борис Глушев наблюдаваше тия жалки и смешни външни знаци на оживелия страх, но не можеше да се присмее никому. Тъжно му беше за всички тия люде, за техния застрашен живот, а и неговото сърце топтеше бързо-бързо, блъскаше се в страх. Той се боеше не толкова за себе си, колкото за ружа. Какво ли ще стане с нея? Настъпваше многоброя на скер от двете страни и възстаниците не ще могат да го спрат. Какво ще стане с ружа? Той ще стои тук, трябва да стои тук и не може да й помогне. Но тя ще избяга в гората заедно с другите жени. Какво друго? Какво друго? Борис нито помисли за детето си. То беше в мисълта му за ружа. Той още не можеше да го отдели от нея. Аскерът по ридовете отдолу се движеше бавно насам. Сива подвижна маса заливаше рид по рид, стичаше се по долищата, появяваше се по-близо, сякаш надигнала се вълна и заливаше бързо следващия рид. Като Алена пяна върху тая сива, пълзяща насам, маса ярко се червенееха фесовете на хилядния аскер, святкаха безброй искри на слънцето, натъкнатите ножове на турските маузери. Турците, които идваха по градския път, се движеха по-бързо. Оттам се чуха и първите изстрели. Най-напред посрещна Аскера предната стража. Скоро след това избухна нова стрелба. Стихна тя, започна още една, но и тя утихна. Зададоха се четниците от стражата и от двете засади. Бягаха насам, като че ли турците бяха по петите им. Те се изкачиха до въстанически окоп при Надолец и наскачаха вътре задъхани, премалели от умора. Близо са веки. Брой немат. По целия окоп се понесе малва. Близо са. Брой немат. Но аскерът все още не се показваше, скрит по завоите на пътя зад отсрещните височини. Той откъм разполе си изкачваше вече по рида на среща, дето още се търкаляха насечените трупове на беговските и разделските турци. Оттам понякога ветрецът донасеше смрад чак до въстанически окоп, а и сега се виеха високо по небето орли и други някакви птици. Като стигна билото на Рида, Аскерът започна да се спира и скоро се насъбра там голяма гъста тълпа. По възстаническите позиции наставаха мигове на върховно напрежение. Престана и онова раздвижване на нездържана оплаха, сега всички стояха в окопите и гледаха напред, чакаха с примрели сърца. Заеха местата си и войводите Чендов и Велко Скорнев останаха на разполе, а Иван Пенев и Гьоре Павлев отидоха в окопа при надолец. Тихо беше и по двата окопа, рядко ще се чуе тих говор или шепот, ще звънне някоя побутната коса. Това притихване пред надигащата се опасност не продължи много. Кой би могъл да го издържи повече? Тогава скочи върху насипа на окопа Иван Пенев и тръгна по дължината му, Сабята на лявото му бедро леко подрънкваше. Той се спираше пред всеки го от людете тук, питаше нещо, навеждаше се да вземе някоя пушка, преглеждаше я внимателно. Тръгна между людете си и Гьоре Павлев. Усетил и той опасния час. Посъживиха се тук въстаниците. Надигна се говор, дочу се смях. Гьоре Павлев викна, та се чу по целия окоп. Нема ли някой да попей бре? Или всички намокрихте бечвите си отзад. Не се опита никой да запее, но по целия окоп настана още по-голямо оживление. Какво най-сетне още не беше дошло най-страшното? По другия пък окоп започнаха с дърваните топове. Както се бяха умълчали, някой каза високо. Ами що не им теглим на тия поганци отсреща по един топ? И веднага, като че ли в това беше общото спасение? В тая мъчителна борба със страха дочуха се гласове по целия окоп. Верно, бре, що чакаме? Ей, топчиите, гърмете, бре! Вижте как са, застанали я галарите, само това чакат. Някои дори почнаха да се провират нетърпеливо по окопа на към топовете. Казано беше, че дървените топове ще започнат да гърмят, когато се приближи аскерът на около 300 стъпки. И те бяха така насочени, но Чендов премисли и реши да посъживи въстаниците. «Я бре топчиите!» – викна той. «Пуснете им по един на тия мръсни отсреща!» Спуснаха се топчиите, а още толкова и от другите въстаници да им помагат. Дотича и Кузман. Насочиха двата топа по-нависоко, приклякаха. Премерваха се и най-после се намери, че са насочени право в аскера по отсрещния рид. Те бяха пълни, сипаха им сега повечко барот в малките вдлъбнатини, отдето се запалваха. Хайде, момчета, викна пак Чендов. Единият и веднага другият. Пламнаха, запушиха двете запалки, намокрени с газ. Дал, ревна единият топ и подскочи на двете си колела. Дал, ревна и другият и също подскочи на колелата си. Зе, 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 литнаха нататък двата къса желязо. Всички дигнаха глави да видят колко турци ще изпопадат по рида на среща. Не падна ни един турчин. Бяха насядали мнозина от тях по засъхналата трева там и нито се помръднаха да станат при гърмежите на възстаническите топове. Не бяха много силни тия гърмежи, а и железните късове не бяха стигнали до тях. Но топчиите тук започнаха усърдно да пълнят наново двата топа. Като че ли бяха чакали гърмежите на гиурските топове, турците започнаха пак своето настъпление. Дадоха им знак тръби, които засвириха. Но това не беше някакъв тревожен звук за пристъп. Тръбите, може би бяха до пет или шест, стройно и мощно извиха някаква плавна мелодия, разделиха се звуците им на две партии и се запреплитаха, после се сляха в един мощен звук. Аскерът слизаше надолу, порида, плиснал и прелял на широко по целия рит, бързо и нагъсто изпълни дола в подножието на разполе, започна да се катери вече право нагоре. Тръбите продължаваха да свирят и странно звучеше тук мощната тъжна мелодия. Турците се приближаваха по цялата страмнина към възстаническата позиция. Те се клатушкаха и сякаш се блъскаха един в друг, надигнали пушките си, на които лъщяха натъкнати ножове. Приближаваха се стремително, размахваха ръце сякаш да посегнат към възстанически окоп. И бяха страшно множество, хиляди, като че ли извираха от дълбокия дол под насрещния рит. Въстаниците виждаха ясно вече и лицата им, тъмни, мургави, лъщяха влажни на слънцето. Мнозина бяха с дълги бради. По окопа беше тихо, въстаниците бяха налягали по насипа, други стояха прави и всички гледаха нататък. Никой не се сещаше за оръжието си, а все по-често някои извръщаха глави назад, на към селото. Все пак те стояха тук още и още, а турците не се спираха. Чендов бе забил пръсти в насипа и стискаше на усетно червеникавата пръст, чакаше аскерът да стигне на един сигурен изстрел по страмнината надолу. А лавастаниците не изтраяха и започнаха да стрелят. Пръв гръм на смалихерата си Велко Скорнев Почувствал, че бе дошъл най-страшният миг. Започна се бърза, гъста стрелба и мнозина от въстаниците видяха, как изпопадаха наколци на турци. Първите им редици взеха да се позадържат. Ура! Надигна се вик тук и там по окопа, сетне и по цялата позиция. Ура! Стреляха сега и турците виждаше се как се поспираха някои с насочени пушки. Стрелбата ставаше оглушителна но през нея все още се чуваха турските тръби, викаха и въстаниците, викаха и турците отдолу. Звукът на тръбите, толкова мек и тъжен, се чуваше над целия надигнал се страшен вик и пукот, в който преодоляваше ту стрелбата от двете страни, ту викът на въстаниците или на турците отдолу. Ура! Ура! Аллах, Аллах! и Рахманирахим, 97. Чуваше се като изпод земята мощен вой и стон. В същото време бе започнала битка и на другата възстаническа позиция. Аскерът там бързо бе изпълнил цялата теснина по пътя и по реката. Сега настъпваше огромна маса Аскер и зеленият байрак на баши се люлееше някъде назад. Като наближи подножието на скалите, дето бяха на засада 15-мината четници Снешев и Наумов дясното крило на Аскера изеднъж започна да се надига по страмнината нагоре. Навалицата тук беше толкова голяма, че Аскерат бързо преля и през високите скали. Чу се гъста, но краткотрайна стрелба нататък, екна бомба, Аскерат премина през скалите и се стече надолу, в реката сля се отново в общата навалица. Горе по скалите бяха бързо избити пет на четника. Загинаха там и Наумов, и Никола Нешев стреляха вече и въстаниците от окопа. Иван Пенев скочи пак върху насипа, размаха в ръката си извадена сабя. Тук ще измрем, братя. 97 Аллах. Аллах. Бисмиляхи Рахмани Рахим. Господи, Господи. В името на Бога милостивия, състрадателния. Стрелбата на въстаниците се засили. Ала мнозина тук, особено между людете на Георе Павлев, стискаха в ръцете си с безсилен гняв и ужас дръжките на коси и секири. Аскерът бързо се приближаваше и едва-едва го задържаха многобройните убити и ранени, които падаха от куршумите на възстаниците. В тая гъста маса едва ли отиваше куршум на празно. Страмнините от двете страни на пътя и реката бучаха непрестанно от покоти вик. Ура! Ура! Алах, алах! Бисмиляхи Рахманирахим. Уджум, 98 преди още да стигне аскерато копа на разполе, отдолу започнаха пак да стрелят турските топове. Тъпи и далечни бяха бумтежите им, но се чуха и през звуци на тръбите, и през страшния вой и трясък на битката. Лумлум. Лумлум. -лум. Два по два и стрела едно след друго. Ала ни един снаряд не падна някъде наблизо, без да ги чуе някой, те изфюкаха високо над позицията и треснаха един след друг в селото. Все пак някой от въстаниците забеляза, че снарядите избухнаха в селото и настана сред сражението бързо раздвижване по целия окоп. Най-напред Кузман Веленов се провря иззад неколцина от въстаниците, дръпна Блажета Рилков за ръкава. «Тичай бързо в селото, Блаже! Кажи там всички жени и деца да бегат към гората! Кажи на управителите! Бързо! Блаже Рилков се обърна към него. Като че ли събуден от дълбок сън, пушката беше на ръцете му и отвърна някак сърдито. Не, не, аз тука. И понечи пак да насочи пушката си срещу аскера. Кузман цял го раздруса и викна още по-силно. Не чуваш ли, бре? Тича че и в селото. Жените да бегат в гората. Лум-лум, лум-лум, ехтяха издълбоко турските урадия. Блаже сякаш едва сега разбра, скочи от окопа и се спусна към селото. Кузман бе избрал него да изпрати в селото заради трите му деца, заради сиромашията му. Ала след Блажета Рилков наскачаха от окопа и други неколци на въстаници. Това бяха първите бегалци от позицията. Турците сега бяха едва на 50 настъпки от въстаническата позиция. Излязал до половина от окопа, размахал с две ръце пушката си Чендов викаше с нечовешки глас. Стойте всички! Тука ще браните жените си, децата си бре. 98 от джум, вик за настъпление. Чу се глух бумтеж. После още един. Най-сетне бяха гръмнали още по един път дървените топове. И това бяха последните им гърмежи. А все повече въстаници бягаха към селото. Там се бяха дигнали високо нагоре бели облаци пушек, селото гореше. Аскерът беше вече съвсем близо и до двете въстанически позиции. И при надолец, и при разполе. Почнаха да тръщят бомби ту пред едната позиция, ту пред другата или пред двете едновременно. При всеки гръм в първите редици и по-надълбоко сред Аскера се отваряха широки празнини, падаха по земята ранени и убити, но празнините веднага се запълваха. На нощ! На нощ, викаше Иван Пенев, и сам се чеше с кавалерийската си сабя в първите редици на Аскера и стичал на няколко стъпки пред насипа на окопа. Там загина той, набучен на турски щикове. Наскачаха и други възстаници с ножове на пушките си, сками и разни други острия, излязоха пред окопа и страшните косачи на гюрета Павлев размахаха коси и секири, а там пред всички въртеше дълъг ятаган Йоле Ядрев. Порядко се чуваше сега човешки вик или изстрел и само прегракнал рев ще се надигне, звън от стомана, глух, бърз шум на острие, което се забива в плът, тъпият шум на стъпки и падащи тела. Пред окопа настана страшна бъркотия, хлътна в самия окоп, премина от сам под неодържимия натиск на гъстата турска маса. Тук бяха избити много полянци от дружината на Георе Павлев. Загина тук и Оле Ядрев и още мнозина други въстаници бяха убити или ранени. Също такава страшна вихрушка се бе извила и над окопа на разполе. Въстаниците тук бяха повече и по-добре вооръжени, а скерът прескачаше през цели грамади свои турски трупове, за да стигне до окопа. Наскачаха и тук въстаниците с щикове, ножове и секири. Скочил бе пред насипа и велко скорнев, и мушкаше на всички страни с ножа на дългата си малихера. Борис Глушев не излезе от окопа, но стреляше едно след друго в турската маса. Цевта на пушката параше ръцете му. Той пак посегна към патронташе си, опипа го цял, но нямаше вече нито един патрон по широкия кожен колан. Борис сложи пушката върху насипа пред себе си. Навред около него, на две стъпки пред него се водеше свиреп ръкопашен бой. Той притвори очи, а нозете му сякаш сами се подигаха да скочи вън, да избяга от тоя ужас, стига вече. Ала не помръдваше и само опря двете си ръце по края на окопа. И едва помръдваше устни, да издържа ето тук до край. Не ставаше нищо с него в тия безкрайни мигове. Той пак отвори. Очи право към гърдите му беше насочен един дълъг. Едва-едва полъскващ щик, Борис и ясно го виждаше същия миг щикът се наведе рязко надолу и се заби в насипа. Борис дигна очи. Велко Скорнев бе ударил с пушката си насочения турски щик и в следващия миг той прескочи от само копа. Наблизо се чу креслив глас, някой извика на турски. Хванете го жив, той е някой от главатарите им. Борис погледна нататък. Един турски офицер го сочеше със сабята си. В същото време върху Бориса се нахвърлиха неколци на аскери. Извлякоха го от окопа и го поведоха към градския път, но скоро се спряха. Огромна тълпа аскер пълнеше всичко наоколо, течеше на широка струя по пътя на към селото. Борис се ослуша. Въпреки глъчката на турската тълпа беше някак тихо наоколо, не се чуваше ни пукот, ни вик, престанали бяха да гърмят и топовете, не се чуваха вече стройните тъжни звуци на тръбите. Далеко някъде по пътя за към селото изпукаха няколко изстрела, после още няколко. А наоколо се чуваше глух тропот на множество стъпки, подрънквания на оръжие, бърза, неясна врява на чуждия език. Един аскерин се спусна към него между оградилите го турци, улови го за празния патронтаж върху сетрето му, разтърси го цял и викна през тиснати зъби. Комите Аа, Комита, тогава Борис видя на земята, малко по-нататък трупа на Кузман Велянов. Лицето на мъртвия беше цяло в кръв, но Борис веднага го позна. Жените и децата от Дебрища и колкото бяха останали мъже в селото, започнаха да бягат към гората, към Летница, още преди да го запалят турците стоповете си. Дойдоха ранени въстаници, още щом почна голямата битка и разказаха какво ставаше по въстаническите позиции. Проточи се върволице на къмлетница. Жени, деца, мъже, дигнаха и ранените от селото. А като почнаха да падат снаряди и да се палят къщите, тръгнаха вече всички към гората. Изоставиха оплашените жени домовете си, изоставиха непогребани и свои близки, избити сега от турските снаряди. Селото започна да гори от към горната махала, после се запали и градската махала премина огънят и в чершийската махала. Едва тогава излязоха да бягат ружа и тетка и бисера с децата. Ружа не даваше да бягат до сега. Не се е знаело какво ще стане, защо да бягат. Тя беше в училището. Там имаше ранени възстаници. Тетка и ходи на няколко пъти да я моли да бягат. Но дотича Блаже Рилко в училището и каза «Началството заповеда всички жени и деца да бегат в гората». Там бяха и четиримата управители на дебрища, разпоредиха се те за ранените, а ружа сега сама изтича в къщи. Като излязоха двете жени на улицата с трите деца, дигнали бяха и по някоя дреха и малко нещо храна, Ружа каза на тетка си, «Ти върви с децата, аз ще ви настигна. Още ли ще се бавиш тука, не виждаш ли какво става?» Промърмори сърдито тетката, но веднага тръгна на към гората. Ружа бе забелязала, че от към позициите тичаха насам люде. Отиде тя и застана на моста. Чуваха се още гърмежи от към въстаническите позиции и после по-насам. Скоро минаха край нея първите бегълци. След тях тичаха и други. Минаха и ранени въстаници, които не можеха да вървят сами, подкрепяха ги техни другари. Ружа все питаше познатите дебрищани: Къде е Борис? Къде е татко? Не знайме. Бега две всички. Свърши се. А някои и не й отговаряха. Най-сетне един дебрищанец и каза. Татко ти убиха. Убиха Кузмана. Ружи изхлипа без сълзи, но бързо се съвзе, не искаше, не можеше да повярва, че татко е убит. Може и да не е видял добре този човек в голямата бъркотия. А Борис, къде ли беше Борис? Въстаниците, които идеха от към напуснатите позиции, започнаха да се разредяват, пътят нататък бързо опустяваше. Не се чуваха и никакви гърмежи. Страхът тласкаше ружа подир всички тия оплашени люде, които бягаха към гората, а ланозете й не се помръдваха. Тя се улови за разклатените парила на моста, да почака още малко, още един миг. По пътя тичаха още неколци на, на въстаници. Ружа ще почака и тях, ще попита и тях. Последни между бегалците бяха двама, които се движеха бавно и все повече изоставаха. Ружа скоро ги позна. Бяха братовчедите Ченкови. Единият, по-старият, беше ранен и бавно влачеше нозе. Другият, по-младият, бе прехвърлил едната му ръка през шията си и го подкрепяше, едва ли не го носеше по пътя. Те минаха последни по моста. Пътят на татък беше вече пуст. Руже пресрещна и тях. За татко, не знаете ли къде е той? А мъжът ми, Борис, те се спряха. По-младият се извърна на дире, да погледне пътя и рече «Кузман пред очите ми падна». А даскалът, той беше в окопа и после не го видех. Ама след нас няма веки никой. Ха да вървим. По-старият Ченков, раненият, изохка и понечи да тръгне. Той беше цял в кръв, но ранен беше и по-младият. Едната му ръка висеше като пречупена и ръкавът на ризата му беше също пропит с кръв. На рамото на здравата ръка висеше пушката му. Ружа понечи да помогне на ранените с побеляло лице и в същия миг от устата й се изтръгна пресекнал вик. Турци, далеко по пътя на към възстаническите позиции, се бяха показали неколци на аскери. След тях се показаха и други. По-младият Ченков се разбърза. Ами сега! Хайде, по-скоро! Ще ни настигнат! По-старият едвам помръдна нозе, в пръха, дето бе стоял, останаха тъмни, кървави петна. Той се движеше без сили и пак се спря. Братовчедът му сякаш се опитваше да го понесе на ръце. Тогава Руже посегна и взе пушката от рамото на по-младия. Вие вървете нататък, рече тя задъхано. Ще се опитам да ги задържа. Пълна ли е? Аха, пълна е! Поклати глава по младият Ченков. Тя посегна пак с пушката в другата си ръка и извади няколко патрона от патронташа му, както беше опасан върху широкия му пояс. Ами, Руже, разтвори той очи, пълни с отчаяна надежда. Ти умееш ли с пушка? Не ли се с пушки съм израсла? Отвърна Руже, и гласът ти потрепера. Тя пак си помисли сега за своя татко. Двамата ченкови отминаха. Руже притича и се затули зад разкривения дънер на една върба край реката. Турците насреща се приближаваха. Тя сложи патроните в пояса си и дигна пушката. Насочи я без да се прицелва и гръмна. Първите неколци на Аскери веднага се спряха и се заозъртаха, заприказваха нещо оживено. Ружа сложи нов патрон в пушката и отново гръмна по турците. Едва сега забелязаха те откъде, се стреля по тях и някои се разбързаха, разтичаха се да търсят прикритие. По пътя прииждаха и други турци, но започнаха и те да се поспират, да се оглеждат. Ружа гръмна още еднаш и се извърна да види двамата братовчеди. Те бяха прекосили площада нататък и наближаваха да завият по Чершийската улица. Младата жена сложи нов патрон в пушката. Турците бяха започнали отново да се примъкват на сам плахо, предпазливо. Тя пак гръмна по тях и сложи в пушката последния патрон. Турците пак се спряха колебливо, но зад тях прииждаха вече цели тълпи. Не можеше да стои повече тук ружа с последния патрон в пушката си. Чуха се изстрели и откъм турците. Ружа гръмна за последен път и отново се обърна след двамата братовчеди. Те бяха изчезнали. Младата жена погледна пушката и току я захвърли в реката с две ръце. Спусна се да бяга през площада. Цялата тяхна улица нагоре към края на селото беше пълна с пушек. Гореше работилницата на баща и затвореният хан на Анте Богев и другите сгради. Тук, в тоя пушек, се луташе загубена и тихо стенеща баба пълна спря се ружа, улови я за ръката и я поведе като малко дете, а бабата не можеше да бърза. Ружа я изведе до края на селото и я пусна сама да върви. В пушека някъде зад тях се чуваха гласове и стъпки. И Ружа не можа да отиде много далеко. Настигнаха я трима аскери. Тук пътят беше доста стръмен, от едната му страна шумеше реката в дълбок дол, а от другата се издигаше стръмен рит нахвърлиха се върху младата жена и тримата турци. Тя се бореше с всички сили, дращаше с ногти, късаше с зъби. Най-сетне единият от турците се дръпна стъпка назад, цял издраскан по лицето и промуши ружа в гърдите с дългия щик. Тя падна, просна се в пръха, но и сега хубава в смъртния си час. Отминаха нататък убийците само единият от тях се поизвърна да я погледне още еднаш и промърмори, без да се спира. Тюх язък. Още същия ден турците запалиха гората Летница. Бяха докарали топове чак горе, край дебрища. Като видяха, че из гората се мяркат люде, започнаха да стрелят нататък с топовете, докато задимя гората на няколко места. Избиха те и тук много люде, и жени, и деца, а които дебрища ни останаха живи, втурнаха се да бягат на към Рожден и по другите села из Железник. Дни наред не дойде в Рожден никаква вест от бойното поле. Настана за тишие. Съща лятна задуха, набираше се над селото, над планината, тежеше във въздуха. После се чуха топовните гърмежи от към дебрища, като въздишки и стенания на някакво чудовище изпод земята. Рожден замря в тревога, тъй цялата планина с него. По дворищата излизаха жени, ослушваха се, оглеждаха се, дигаха очи към скалата, горе да видят стои ли там още часовоят. Той беше все там, с пушка, штръкнала високо над главата му. Успокояваха се оплашените жени и се прибираха по къщите си, подхващаха изоставената си работа. То се знай, водят се големи битки, не ще даде турчинат лесно царството си но няма да изостави Бог тъкмо сега своя християнски народ. Ала скоро след това жените пак излизаха една подир друга, подгонени от ехтежа на далечните топовни гармежи. Започнаха да се връщат рано-рано в селото и тия, които бяха излезли тая сутрин по работата си из планината. Раздвижиха се по селските улици все повече люде, най-вече жени. Дали бе дошъл някой и бе донесъл някаква вест, или вече дълго сдържаната тревога от еднаш бе избухнала. Селото приличаше на застрашен, мравуняк. Людете бързаха по тесните криви улички, като уплашени мрави. Не се чуваше вик, не се чуваше тропот, рядко ще излая някое подплашено куче, тихо беше в горещия летен ден, смълчано. Излезе вън и Дона да види какво става по селото. Мина край църквата и се приближи към часовоя на високата скала – Пазиш ли? Пазя учителки. И часовоят продължи, без да чака да го питат. Не знам, що става на среща. Всички тъй, нагоре-надолу. И той изеднаш протегна ръка. Аха! Виж там, учителки. Какви са тия люде? По пътя от към три буки се зададе дълга върволица от люде и се спусна надолу към селото. Виждаха се и други такива люде по три буки, Караха те и по някоя добиче със себе си. Дона тихо продума. Това са дебрищани. Бегат. От към училището се показа бабин и викна отдалеко. Ама що е това по пътя? Какви са тия? Жени, деца, ето и други идват. И мъже се виждат. Той застана на края на скалата, дигна ръка над очите си. Ами те, това е от дебрища. Да беше слезал некой долу да види, Рече пак тихо, Дона. Бабин се обърна към училището и викна: Симоне! Ябре, Симоне! Показа се около 50 годишен селянин, който бе започнал обеда си и дъвчеше вкусно с цялата си уста. Войводата продължи: Слезни долу, Симоне! Виж какво става там, какви са тия люде! Ала не стана нужда Симон да прекъсва обеда си. Часовоят викна с подавен глас: Идат насами и нашите. Еги е. Жени, деца. Аха, насам идат. Завчас се бе образувала и насреща върволица от жени и деца. Началото и вече слизаше бързо в долината. Сливаше се там с върволицата от към три буки и се насочваше към пътеката нагоре за площадката. Жените бяха натоварени с вързопи и турби, а и децата край тях носеха разни вещи. Що правят пък тия жени, нашите? Въртеше око корен очи Бабин. След късо мълчание часовоят рече. «Що? Бегат и те. Насам бегат. И мъже има с них. Всички бегат». Дона погледа още някое време, сетне наведе глава и се отправи към къщи. Ставаше нещо, за което не бяха нужни думи. Двете кучета, вързани в двора, започнаха да подрънкват с инжирите си и да ръмжат неспокойно. Те усещаха, че насам се приближават и други люде, а може би и те предчувстваха опасност. Дона влезе в къщи и се спря сред стаята с огнището. В ниската дървена люлка спеше малката ищерка. Тя бе и дала да бозая малко преди обед и детето бе заспало. Не знае то, малкото нищо и за нищо не се тревожи. Дона се оглеждаше по стаята, като да търсеше нещо. Сърцето й се бе свило, беше възел вързано, и мислите й бяха разбъркани, неясни. Тя и преди си бе мислила много пъти какво ще стане, какво ще прави, ако нахлуят турци в селото, а сега нищо не можеше да измисли, да реши. Но чакай да видим, що е, промълви тя със студени, засъхнали устни. Те нема да паднат в селото като камък от небето. Ще чуем, ще видим. Все пак тя търсеше с очи и с къщата вещите, които бе наумила да вземе, ако станеше нужда да бяга, голямата вълнена пелена за детето и други пелени и дрешки за него, турба с брашно, сол, револвера, да и револвера, може да стане нужда. Сама да тури край на живота си, може да падне в турски плен и какво тогава? Смърт. Всичко това бе премисляла толкова пъти. Двете кучета вън залаяха. Дона излезе. Не след дълго на площадката се показаха жени, натоварени с покъщнина, задъхани от умора, а по лицата им, погледите им, изкривени и размътени, се виждаше оплаха и отчаяние. Между тях кротко мигаше с очи някое конче, прахтеше някое муле, виждаше се и някоя коза или овчица. Дона избърза срещу тия изплашени люде. Какво има, какво става? Ох, учителке! Загиваме си, Ох, учителке, надигна се плач и вик. Дона виждаше, че беше излишно да пита и разпитва. Между навалицата, която ставаше все по-голяма и прииждаше насам, тя видя и непознати жени, а това бяха дебрищанки. Приближи се към няколко от тия жени Дона и те сами започнаха, но, види се, не бе останал в тях ни глас, ни сълзи. Гори дебрища, изгоре! И гората запалиха избиха мъжете. И Аскер иде безброй, турци. По черне нататък, по градския път. Целото село бега. Некои от нашите хванаха по горния път, а ние рекохме тука, в рожден, ама те Аскерът и тука ще дойде. Като облак иде връз нас. Е, може и да не дойдат турците чак тука. Опита се да отвърне Дона и повиши глас. Не дейте така, не се плашете толкова. Децата ви слушат, стегнете си сърцата. Отдолу непрекъснато прииждаха жени, деца, виждаха се и мъже, около Дона се струпа цяла тълпа. И всички бяха вперели очи в нея, като чили от нея очакваха спасение. Тя чувстваше върху себе си тия погледи, пълни с няма молба, с нарастващ страх и отчаяние, и гърдите ѝ бързо се освобождаваха от нейната собствена оплаха. Някой от жените каза, Дойдохме тука, горе учителки, в църквата да се скрием. Дона рече, Не, не в църквата. Църквата нема да ни побере и нема да ни спаси. Аз ще ви кажа. Сега идете там, пред църквата, докато се съберат всички. Ето идат още люде. Що си намислила учителке? Попита отдалеко бабин. В гората ще идем, отговори Дона. Но повече на струпалите се люде наоколо. В гората в гората. Чуха се гласове като ехо. В гората ще се скрием. Учителката ще ни заведе. Дона се запъти към къщи да се приготви и тя, и всички тръгнаха след нея. Бабин се развика сърдито. Ама какво ви е пък, рожденки? Какво сте се дигнали да бегате? Що не си стоите по къщите? Нема нищо бре. Никакви турци не се виждат, що сте се оплашили. Връщайте се по къщите си, приберете там и, и дебрищани. Никой не го слушаше. А по пътеката прииждаха все нови и нови жени, деца, мъже. Насам се бяха отправили мнозина дебрищани, дигнал се бе и целият рожден. И се събираха всички не пред църквата, а пред къщата на учителката, чакаха я да ги поведе. По едно време тя излезе и се обади отдалеко на войводата. Ти не се карай на людете, жени са деца повечето, а ми прати двама трима мъже да видят какво става нататък. Бабиня погледна някак чуден, махна мълчаливо на един от другарите си и се спуснаха двамата по пътеката надолу, срещу върволицата жени и деца, които все още пъплеха насам. Дона се обърна сега към навалицата пред къщата й. Ето и войводата отива да види. А вие не стойте така, стовари на гръб, седайте там, приберете децата, ще почакаме да видим имаме време. И не се плашете много, не плашете малките, ще се скрием в гората, Бог ще ни запази. Поуспокоиха се оплашените люде, дочуха се и по-бодри гласове, дори и смях се чу, престанаха да лаят и двете кучета, свикнали бяха често да виждат такова множество на площадката. Селският двойвода и другарят му не се бавиха много. Колкото бързо отидоха, още по-бързо се върнаха. Войводата още отдалеко викна, колкото и закъсняла да беше командата му. Всички към гората. После се обърна към Дона, но го чуха и мнозина други. Всички бегат от дебрища. И четите. А турците подирних. Дона поведе беженците към гората. Дългата върволица изчезна между дървесата, провря се цяла като змия в дубката си. На площадката остана само селският войвода с другарите си но и те все по-често поглеждаха към гората. Часовоят продължаваше да стои там, ала сега като ненужна прибавка горе, на високата скала. Нямаше кой да го гледа, кой да се насърчава от него. Доколкото се виждаше селото, личеше отдалеко, че е пусто и изоставено. Върволицата по пътя от дебрища на към планината продължаваше да се движи. Като отминаха жените и децата, а също и мъжете, които бяха стояли в селото през време на битките, зададоха се на по-големи и по-малки групи въстаниците. Над селото зад тях и над запалената гора нататък тежеше облак дим. Пътят се изкачваше стръмно по дълги рид, а по-нататък върху гърба на рида се разклоняваше в две посоки, към рожден и вдясно на към другите села по Железник. По тия два пътя отминаха беженците от дебрища. С тях бяха и ранените в битките, качили ги бяха в кули. Нататък се насочваха и възстаниците. Тримата оцелели войводи – Марко Чендов, Георе Павлев и Велко Скорнев – вървяха заедно, следвани от четниците, които бяха останали живи. Като се изкачиха на страмнината върху билото на дълги рит, Чендов се спря и извади от пояса си голяма шарена кърпа да обърше лицето си от обилната пот. Спряха се и другите двама войводи, насъбраха се около тях четници, а идаха насам и други въстаници. Чендов се оглеждаше наоколо и личеше, че обмисля нещо. На същия този рит, малко по-нататък, преди година време бе нападнал Селим Бея с четата си и с рожденската селска чета. Той каза, ние не бива тъй, а може да ни настигне и ще ни избие един по един. И добави, тук трябва да го спрем. Поне за малко, докато се изтеглят всички нататък. От двете страни на пътя стърчаха голи, напечени от слънцето скали. А по-нататък, вляво и вдясно, се издигаха доста високи, също тъй каменисти чуки. Ниско надолу криволичеше пътят от към дебрища, който се изкачваше стръмно насам и се провираше между скалите. Тук беше наистина сгодно място за позиция. Обади се и Георе Павлев, намръщен, зъл и що, да не мислят агите, че сме се оплашили. Велко Скорнев извърна глава назад. Не беше далеко от тук рожден. Нататък, на травното било на дълги рит, се зеленееше не много далеко рожденската гора. Близо беше рожден, близо беше и гората. Там беше и Дона. Една дълбока въздишка сама се откърти от гърдите му, като тих стон, и той се смути пред другите двама войводи, така зарязко, аз ще остана тука. И аз ще остана тука, рече след него Георе Павлев. Повечето от възстаниците бяха отминали вече нататък, но идаха насам и други, проточени по пътя може би до стотина души. Около двамата войводи, които казаха, че ще останат да позадържат турците, се събраха най-напред оцелелите техни четници. Спираха се край тях и други от възстаниците, се събра една дружина от около 50 души. Между последните, които се изкачиха горе, беше и китан Штъркот. Той бе изтръгнал знамето едва ли не от ръцете на турците, навил го бе и го носеше като овчарската яга на рамото си. Щом се изкачи горе, той го свали и мълчаливо го подаде на войводата си. Чендов го задържа няколко мига, после подаде пушката си на Штърко и разви знамето. По аления плат се виждаха дубки от куршуми. Чендов разкова с ножа си знамето, захвърли дългия прът и внимателно сгъна копринения плат, сложи го в чантата си. Събраните наоколо мъже мълчаливо наблюдаваха всяко негово движение. Той взе пушката си от штърко и каза «Тука нема да са нужни повеке от 20 или 30 души». Метна пушката си на ремък и се отправи нататък по билото на дълги рит. Последваха го десетина души от четниците му и от въоръжените селени, после се присъединиха колебливо към тях още неколцина от въстаниците. На новата въстаническа позиция останаха около 30 души. «Хайде!» – подвикна Гьоре Павлев. «Хващайте си места, че е ги мръсните, идат». Едващо се бе разчистил пътят от беженци и въстаници, от към дебрища се зададе аскер, сякаш изпушеците на пожарищата изпълзя една доста дълга нестройна колона. Войниците не бяха по-малко от хиляда души. Те се движеха доста бързо. Решили бяха. Види се да преследват въстаниците по петите. Другата турска войска, изглежда, бе останала на почивка около дебрища. Въстаниците се пръснаха във варига от двете страни на пътя, по скалите в тясното устие, между чуките вляво и вдясно. Зад тях се откриваше широкият гръб на дълги рит и нататък все още се движеха техни другари. Едни по пътя за рожден, а повечето по пътя, който се отклоняваше вдясно към други, по-далечни села из Железник. А турците вече наближаваха подножието на дълги рит. Те бяха забелязали отдалеко спрелите се въстаници и щом стигнаха под ножието на Рида, пръснаха се и те във верига. Мнозина от възстаниците тук бяха стари, опитни бойци, та нямаше нужда от полки и команди, но като се насочи срещу тях скерът, и пак толкова многоброен, скочи от еднаш Гьоре Павлев и зад своя камък и викна. Хей, люде, клетва сме дали да мрем. Тък му изрече той тия думи, някъде отдолу пукна Маузер, Късо изпищя куршумът и Гьоре Павлев падна, като че ли го блъсна някой. Притичаха към него неколцина от четниците му. Войводата беше мъртъв. Въстаниците откриха бърза стрелба. Турците, колкото и да бяха много, спряха настъплението си и бързо, блъскайки се един в друг, налягаха кой да свари по каманистата страмнина. След първото избухване на стрелбата, тя неусетно поутихна и се чуваха само отделни изстрели от двете страни. Дебнаха се и двата врага, възстаниците, за да не изпущат на празно ни един куршум, а турците се готвеха за пристъп. Пладнето току-що бе минало. Скалите бяха нагорещени от слънцето, а от небето продължаваше да се излива огън. Не се виждаше наблизо ни едно дравче, ни някаква сенчица. Само сиви, мъхисти скали, засъхнали тръне, и тук там прегорява трева. Някой от въстаниците каза хрипливо. Тука за вода ще изпукаме. Реката беше далеко от тука, правеше широк завой зад една от чуките и вода можеше да се намери чак в долината при рожден. На повече от половин час път през дълги рит и трите буки. В дясно от Велко бяха се настанили между скалите четниците Мотоман Ерезов и Софрони Шибаков и двамата рожденци. Вляво от Велко бе залегнал между два, камъка Китан Штъркот. Не беше лесно за него да си намери сгодно място, какъвто беше дълъг и чепат. Между двата камъка той бе подпрял пръта на знамето, не искаше, види се, да се раздели с него. Погледна нататък Велко между два свои стрела и видя как Штъркот ближеше един камък. Той бе го изкъртил и го ближеше от към влажната му страна от жажда. Велко нищо не му каза. И неговият език бе надебелял и пълнаше устата му горещ и лепкав. Турците отдолу наново се раздвижиха. Те бяха твърде много и тридесетте въстанически пушки не можеха да ги задържат дълго на едно място. Като се прикриваха зад пръснатите по нанадолнището камъни, те запълзяха нагоре. Стрелбата на въстаниците се засили. Изтрещя и търкулната надолу бомба. Настъплението на Аскера се поколеба за няколко мига, сетне пак продължи. Между скалите и каманаците изоставаха улучени войници, ала много и много повече бяха тия, които продължаваха да пълзят, да се катерят нагоре. Велко сложи последната пачка в манлихерата си. Имаше седем патрона и в нагана си. Не, той няма да се помръдне от тук. Няма да пусне турците. Той стреляше бавно, и мисълта му беше насочена там, да не изпусне на празно нито един куршум. А турците бяха вече съвсем близо, на няколко стъпки, и току се дигнаха насреща като стена. Велко се изправи на колене и стреля в гъстата турска маса седемте патрона на револвера си и го захвърли. Сетне скочи и се втурна срещу аскера с натъкнат нощ на пушката си. Насочиха се към него от всички страни турски щикове. Така загина Велко Скорнев. Аскерът прегази и тая въстаническа позиция. След късата битка бяха се спасили само петима от въстаниците и сега бягаха пръснати по широкия гръб на дълги рит. Аскерът ги сподири си и стрели и те падаха един след друг. Падна край пътя зарожден и китан Штъркот. Повлякал бе той със себе си и пръта на знамето, но го изпусна там, върху сухата земя. Успя да се отдалечи само Софрони Шибаков, ала и той беше ранен, та побърза да се скрие в едно долище в страни от пътя, боеше се да не го настигнат турците на Къмрожден. След сражението на дълги Рид настъпващите турци се насочиха по пътя за Рожден. Те се спуснаха по три буки в безредие, надигнали пушките си кому както бе по-згодно. Вървяха на гъста тълпа, та преливаха от двете страни на пътя, и бързо изпълниха долината при селските воденици. Бяха уморени след днешните сражения и вървяха мълчаливо, рядко ще се чуе глас сред глухия тропот на стъпките им и подрънкването на оръжието. Като видя Бабин турците в долината, поведе и той другарите си към селската гора. Тръгна да търси разпилелите се въстаници, но другарите му, щом навлязоха в гората, започнаха да изостават и един, по един се прибираха при семействата, като скриваха преди това оръжието. Бабин остана сам, но и той скри най-сетне оръжието си в една хралупа и се прибра при своето семейство. Селото беше изоставено в ръцете на Аскера. Още докато се стичаше в долината, отделение от Аскера запъплиха нагоре към изоставените къщи, а два взвода се отправиха по стръмната пътека към високата площадка. Турците бяха забелязали селската чета преди да се оттегли и очакваха горе някакъв отпор. На площадката ги посрещнаха с яростен лай само двете кучета, които Дона бе отвързала, преди да тръгне за гората. Запукаха пушки и едното от кучетата веднага бе убито, а другото се повлече с пречупен гръбнак, с жален вой, скри се някъде и замлъкна. Мнозина от турците навлязоха в къщата на Даме Скорнев разтършуваха по всички ягли, задигнаха кой каквото можа от покъшнината, подгониха кокошките, отвориха обора и подкараха козите, мулето и двете кончета, сетне запалиха и къщата и обора. В същото време други турци бяха навлезли в църквата, чупеха иконите, грабеха каквото им се виждаше ценно, след това навлязоха в училището. Запалиха също и църквата и училището, но огънят скоро загасна. Нямаше какво да гори в двете каменни сгради. Като напуснаха турците площадката, загасна огънят и в къщата на Скорневци, но оборът изгоря до основи. Аскерът разграби и опожари и другите къщи и селото, водениците в долината, останаха незасегнати само някои от по-отдалечените дворища и кошари. Високи стълбове чад се издигаха из планината, забулваха за минутка пламтящото лятно слънце, сякаш да го загасят, но бързо се разнасяха по избелялото небе. Покривите селски улички и пътеки ходаха натоварени с покъщни на скервии, час по час ще се чуе изстрел по някое подплашено добиче, по някоя кокошка или по селските кучета, които лаяха прегракнало и отдалеч по нашествениците. Докато Аскерът ограбваше и палеше селото, група офицери бяха насядали на една поляна под гъста сянка и със свойствената турска почтителност се съвещаваха как да обградят и претърсят гората. Турците, които навлязоха в рожден, макар да бяха към хиляда души, не се решаваха да прегазят старата рожденска гора. Те останаха тук през деня, останаха и да нощуват в рожден очакваха да пристигне и друг аскер от към дебрища, та с още по-големи сили да минат през гората, която криеше може би големи опасности. А в гората бяха избягалите от селото рожденци, също и ония дебрищани, които бяха избягали в рожден. Доколкото имаше тук въстаници, прибрали се при семействата си, те бяха изпокрили оръжието си и сега стояха в гората без оръжие. Довела бе до на всички тия беженци на поляната около извора, дето предната година велко бичи трупи. Та и сега се виждаха наоколо следи от неговата работа тогава. Здрава беше още и колибата, и всички очакваха, че там ще се настани дона с детето си, но тя нареди да се настанят вътре най-напред две бременни невести, които очакваха да дойде часът им, а тя се прибра до входа. Някои от мъжете приправиха набързо тук, там и други колибки и навеси, прибраха там своите си люде. Имаше и двама болни старци. Направиха и за тях навес, послаха им мека трева и шума. Само огън никой не смееше да запали, за да не издаде скривалището в гората. Като се понастаниха така рожденци и дебрищани, и всяка челец си намери сгодно място, поотложи се и страхът им макар да знаеха, че турци ходеха по селото и край гората. Да си жива, учителке, че ни доведе тука. Повториха мнозина тая благословия и си приказваха жените помежду си с плаха надежда. Нема да влезат поганците в гората. Нема да се решат. Нема да ни усетят, нема да ни намерят. Дано Господ да ни запази под своя покров. И поглеждаха те към небето през вършините на дървесата, оглеждаха дебелите дънери наоколо, гъстите сенки на гората. Добре, че е лето. Ами не ли за това се почна посред лето, да може човек и под открито небе и се как? По-тихо, люде, не говорете с висок глас, ще ни чуят. Най-голяма оставаше грижата за младите невести и моми. Някои от тях се бяха забулили като къдъни, за да не се познават, че са млади, други бяха облекли съвсем износени руби, и бяха зацапали лицата си, да се загрузят. Учителке, и ти, Штерко, позакри се, загрижиха се някои от старите жени. Седнала на тревата пред колибата, Дона леко полюляваше на колена за спалото си дете. В пазвата й натежаваше револверът и тя не се боеше за себе си. Намерила успокоение в решението си да умре, ако стане нужда, колкото и да беше трудно за нейната слаба женска ръка да дигне оръжие. Пооталожи се страхът, но не беше изчезнал от сърцата на тия люде. Нали бяха повечето жени, разяждаше ги мрачна тревога и какви ли не черни грижи и мисли. Час по час над целия стан преминаваше като вихрушка внезапно избухнала оплаха, скачаха тук и там люде да бягат, където им видят очите, чуваха се стонове, неудържим плач, молби, проклятия. Сетне пак всички се успокояваха, и се питаха с думи, с погледи откъде бе дошла тая внезапна оплаха. Страшно беше, но защо тъй? От еднаш човек сякаш обезумяваше. Да става каквото ще най-сетне. Запази ни, Господи, помилуй ни, Богородички, майчице. Не нас, не нас. Запази, Боже, най-напред тия, що са в огъня. Живи ли са милите, къде ли ги гони сега турски куршум? И пак ще проплаче тук или по-нататък майка, Жена, сестра за мъжете, които бяха в четите, от тях нямаше вече никаква вест. Някои по-смели и по-любопитни между мъжете и децата се промъкваха предпазливо към края на гората и, скрити в шубраците, наблюдаваха какво става по селото. Турците от тук се виждаха ясно как се бяха разположили на стан по дворищата и поляните. Те все още тършуваха по къщите и пренасяха по къщни надолу на пътя в долината, дето стояха коли, които бяха измъкнали от селото, и там грабителите отнасяха своята плячка. На една поляна се виждаше и част от селския добитък, който стопаните му не бяха успели да прогонят из гората. По селото все още пушеха някои от запалените къщи и недалеко се усещаше тежкият и тревожен някак мирис на изгоряло като виждаха любопитните от шубраците край гората толкова близо Аскера, дочуваха турския му говор, виждаха опожарените къщи, мнозина от тях не устояваха дълго и се връщаха бързо при своите объркани, ужасени. Леле е майчице, колко са страшни, сей такива брадища. И ножове такива дълги, грабят. Къщата на цаневци изгорела. И на бачевци, и на золомовци, и на огненовци. Те целото село са запалили, още пуши огънят. Людите наоколо слушаха с широко отворени очи. Тук там някой от жените ще проплаче, ще прокълне. Майчице Богородички. Ох, леле, Боже, накажи ги. Страхът стискаше сърцата с безмилостни железни пръсти. Надежда и щит на тия люде срещу ножовете на вражата войска беше само зелената ограда на гората. И не очакваха от никъде те ни помощ, ни милост, дори когато надигаха очи към безучастното небе. Тататии! -та татати. Металическите звуци на войнишката тръба пронизваха и режеха като нож, тъй чужди, странни и зловещи бяха те в тихия предвечерен час в планината. Още по-враждебно и пълно, с закана се обаждаше тяхното далечно ехо някъде по планинските забери. Тататии! Колко много люде имаше в гората, но всеки се вкамени на своето. Място и пресекна всеки човешки звук и глас. Не след дълго някъде отвъд зелената стена на гората и над върховете на дървесата се понесе глух, но мощен многоглас вик на чужд, неразбираем език. А? Аскерът отвъд изричаше своята вечерна молитва за дългоденствието на падишаха. И робите слушаха този вик с примрели сърца Сетне прошумоля през зелените гранки вечерникът и помилва с хладна длан лицата на скритите в гората люде. Наусетно се надигна в гората ти говор, раздвижиха се людете между дървесата, да сложат нещо за ядене, да подредят легло за през нощта, да напълнят стомничката с вода от извора, да надзърнат скритата в храсталака козичка или кравичка. Настъпваше нощ, смрачаваше се вече, ще легнат и турците да спят отвъд по поляните. Те избягваха да нападат нощем и дори прекъсваха започнала вече битка, щом паднеше мрак над земята. Ще си отдъхнат рожденци и дебрищани поне през тая къса лятна нощ, ще хапнат по един залък хляб, ще пи над водица, цял ден може би не яли и не пили в трепет, с пресъхнало стиснато гърло. Мракът започна да се надига изпод дървесата наоколо като прииждащи мътни води, безшумно и властно. После от над гората се разля широка топла вълна. Вечерният ветрец спря, сякаш избяга и се скри някъде, дървесата се отрямаха неподвижни в здрача. По земята, през отъпканата трева и през гъстите коренища на храсталаците наоколо запълзя топла влага, горещ, трескав дъх. Зеленикавият дълбок сяй на вечерното небе неосетно угасна и останаха да блещукат горе няколко бледи дребни звездици. Някъде из гората се чу пресекнал птичи грак, изпръпкаха крила в клоните и всичко утихна. Людете край колибата и извора приказваха все по-тихо, с недоизречени думи и шепот. Нощта настъпваше омълчана и тъмна, черна. Нащърбената месечина изгряваше късно след полунощ. Въздухът беше неподвижен, беше задушно, по лицата и ръцете лепнеше топла влага. Скоро угаснаха и първите бледи звезди. Ниско над върховете на дървесата се сключи черно облачно небе. Наоколо всичко изчезна. В непрогледната тъмнина останаха само сподавените плахи, човешки гласове, но и те заглъхваха един по един. Турците нямаше да дойдат в тая тъмна нощ, а ласелените не можаха да прекарат в почивка и тия няколко нощни часове. Едващо бяха се сгушили и спотеили по твърдите си легла на тревата и милостива дрямка затваряше очите им. Някъде отдалеко започна тихо шумолене по листата на дървесата, наближи и се засили. Започна тих, ситен дъжд, без гръм и светкавици, както през късна есен. Поразмърдаха се някои от людете, които го усетиха, свиха се още по-добре под завивките си и пак се спотеиха летен дъждец, ще поразхлади и ще премине. Още по-сладко се спи в неговия тих шум. Дона бе легнала край колибата, сега се премести вътре до самия вход, колкото да запази детето си от дъжда. И пак всичко отихна, остана само шумът на дъжда в тъмнината, еднозвучен, приспивен. Мина много време, а дъждът не спираше. Напои се всичко с влага, потекоха вадички. Людете се събуждаха един след друг, и не знаеха как да си помогнат в тъмнината. Дъждът продължаваше да вали часове наред и всичко се измокри. Процеждаше се вода на тънки струи и през покрива на колибата, и през набързо дигнатите навеси. Бяха се промъкнали тук мнозина в колибата и под навесите. Никой не питаше за болни и здрави, ала и тук никой не можеше да се запази от водата. Гледай ти, оплакваха се жени в тъмнината. Сега пък тоя дъжд. Малко ли ни беше другото? Станахме жива вода. Ще изпонастинат децата. Тук и там в тъмнината плачеха деца безпомощно. Дона се мъчеше да запази своята малка щерка с тялото си. Всичките й дрехи и завивки бяха мокри, мокро беше и детето, жално проплакваше то в неспокойния си сън. Едва късно след полунощ през гората се втурна силен вятър разтърси мокрите клони рукнаха по мократа трева едри, тежки капки. После пак. Разбуди се и зашумя цялата гора. Дъждът спря. Високо горе едва едва просветна, пламнаха с ясен блясък едри звезди, като запалени свещи тук и там по черните вършини на дървесата. Вятърът препускаше по всички посоки, да обходи като грижовен стопанин гората след тая черна тъмнина, след продължителния дъжд. Сега пък студ, а не смееме да си запалим огън. Каза някой и се чуваше как потракваха зъбите му. Показа се и закъснялата на щърбена месечина и студено надничаше през разкъсаните бързо плаващи облаци. По високите гранки на дървесата увисна блед здрач, тънка паяжина, която се развяваше и късаше при всеки пристъп на вятъра. Людете се виждаха наоколо сгушени на тъмни купчини. Мокри и премръзнали, те стенеха, въздишаха, плачеха с глас. Кой е там? Чу се глас изпод сенките на дървесата наблизо. Отговорете, бре. Има ли люде тука? Софре, отвърна разтреперан женски глас. Ти ли си, Чедо? Майката бе познала в тъмнината гласа на сина си. Изпод дървесата да се показа човешка сянка. Това беше младият четник Софрони Шибаков. Той бе видял как навлезе аскерът в родното му село. Видял бе пожарищата, и през цялото време се бе крил в околностите на рожден, но все по-далеч от турците. Лутал се бе из гората в тъмната дъждовна нощ, ранен, гладен, мокър от дъжда и се приближаваше сега към селото, да търси някакво спасение, изтощен от глад и болки. Той попадна, тъкмо на своите люде и първа майка му позна премалелия му глас. Направиха му място в колибата, подпря се той на пушката си и седна приседна срещу него и майка му. Лошо ли си ранен, сине? Десната нога. Скуршум. Ще мине майко. Там близо до него беше и Дона с детето си. Струпаха се пред колибата и други люде в лунния здрач. И не се стърпяха. Ами, Софре, къде са другите наши люде? Ами! Започна младият момък и се спря за миг. После продължи, те некои избегаха с четите ние с Велко Скорнев, Стоман Ерезов и Китанов и Ангел Йончев и мнозина други, имаше до 30 души, се спрехме на дълги рит срещу дебрища да задържиме турците. И те, всички там, избиха ги турците. Само аз. Всички бяха спотели дъх, като почна да говори младият четник, а сега стана още по-тихо. Сетне от еднаш писнаха няколко жени, изричаха имената на убитите, но се насъбраха люде около разплаканите жени, отстраниха ги, успокояваха ги, молеха ги да не викат, да не плачат, да не би да чуят турците. Дона мълчеше, детето беше в скута й. Тя бе чула добре, всички там. Избиха ги турците и все пак попита. Тихо, сякаш само тя да чуе отговора. Ти ли, суфре за велко? Видех учителки, той се хвърли върху них с до Дона нищо повече не каза. И тихо заплака, в тъмнината никой не виждаше сълзите й. Така и се чинеше сега, че бе чакала тоя грозен час, знаела бе, че ще дойде. И виждаше колко голяма мъка се бе насъбрала в сърцето й. Но не биваше да вика, да пищи пред толкова люде, не биваше да скубе косите си от тая тежка мъка. И плачеше тихо в тъмнината. Опитваха се някои да я утешат. Учителке, детенцето ти да е живо. Не губи сила. Дона и не чуваше тия добри гласове. Надигаха се и други писъци. Софрони Шибаков бе казал още няколко имена. Загинали бяха в битките седми на рожденци. Зазоряваше се. В стана на беженците никой не спеше, дори и децата в измокрените си от дъжда дрешки. Попаднала бе тук, в рожденската гора, и баба пълна от дебрища, та дойде да превърже раната на Софрони Шибаков. Нямаше никакви билки и мехлеми и старата жена проми раната с вода от извора, превърза я с чисти кърпи. Личеше, че полекна на ранение. Тогава стана Дона, остави детето си на една невеста да го пази и заедно с майката Шибакова отведоха ранения четник и го скриха в другата малката колиба. За него беше най-страшно, ако го намерят турците. Тък му в голямата си мъка за Велко Дона намери сили да спаси младия човек. Върховете на високите дървеса вече пламтяха от първите лъчи на слънцето. Вятърът бе стихнал. Окъпана от нощния дъжд, гората шушнеше, свежа и весела в светлото лятно утро. Наоколо се чуваха птичи песни. Над гората с два безшумни размаха на крилата си, бързо премина ястреб. Раздвижиха се всички постана, Чуваха се и непредпазливи подвиквания. Беженците сякаш бяха забравили своята неволя. Неочаквано прозвуча пак войнишката тръба, бързо, тревожно. Тататити, тататити, тичките по околните дървеса млъкнаха. Селският войвода скочи с загрижено лице и побързана към края на гората. Мнозина го проследиха с поглед. Две момченца се спуснаха след него, да погледнат и те какво правят турците. Но бабин сърдито се обърна, махна с ръка, я назад. Двете деца се върнаха, а той продължи нататък. Сетне всичко стана така бързо, че людите се зашеметиха от изненада и оплаха. Никой не забеляза колко време се бави селският войвода към края на гората, но гласът му, невероятно силен и пълен с ужас, се разнесе сякаш из цялата гора. Майчице изядоха ме, Миг след това той пак извика, види се с последни сили. Бегайте, идат, станат за прилича на разбунен кошер. А вече от към края на гората се чуваха чужди, заплашителни гласове и думи. Дошъл бе тая сутрин и друг аскер рожден и турците започваха да претърсват гората. Людете се споглеждаха с обезумели очи, но никой не се реши да бяга. Турците се изсипаха от всички страни, надигнали пушки с натъкнати ножове. Те бяха навлезли в гората в дълга гъста варига. Изненадали бяха селския войвода и го бяха убили с ножове. Една част от тях бързо обградиха селените и викаха, размахваха гневно пушките си. Ала никой не разбираше езика им. Селените се струпаха, онемели от страх и плачеха само някои от мъничките деца. От някъде изкочи офицер с гола сабя в ръка, Млад човек с големи черни очи и черни мустачки. Той извика нещо заповеднически към войниците, завика и населените, като махаше със свободната си ръка. И повече подвиженията на ръката му разбраха рожденци и дебрищани, че ги кара да излязат от гората. Разбутаха се те и тръгнаха между дървесата. Младите жени се събираха в средата, навели ниско глави, ала как се случи, Едно около 15-годишно момиче остана към края на това човешко стадо и неколци на брадати Аскери се нахвърлиха върху него, задърпаха го към близкия хръсталак. То нямаше сили да се противи, но майка му хвърли разните неща, които носеше в ръцете си, разбута людете наоколо и се втурна да спасява детето си. Тогава един от Аскера се обърна и я удари по главата с все сила с приклада на пушката си. Тя падна. Докато излязоха рожденци и дебрищани от гората, турците ги мушкаха с ножовете си, отвлякоха още две жени и убиха един старец от дебрищаните, който се опита да защити снаха си. Вече на самия край на гората турците, като че ли се оплашиха да не биде да изпуснат удобния случай, втурнаха се между селените и започнаха да убиват с ножове и изстрели. Убиха те още трима мъже, и една жена, която държеше в ръцете си мъничко дете, повито в пелени. Детето падна от ръцете й и продължаваше да плаче със слаб гласец. Тогава един аскер стъпи върху него с грубата си подкована обувка и то замлъкна. Като изтласкаха селените от гората, турците ги задържаха няколко часа на една поляна под жешкото августовско слънце. Час по час някой от аскера влизаха и сега между изплашените люде – Биеха ги, мушкаха ги с ножове, караха ги да събличат по-здравите дрехи и ги задигаха заедно с други вещи, които грабеха от ръцете им. А близо там, на другия край на поляната, под зеления шатър на един явор, седяха неколцина от по-големите началници на Аскера. От време на време при тях идваха войници и донасяха за претърсването на гората. Селените не смееха и да погледнат нататък. По едно време големците излязоха изпод прохладната сянка на Явора и се приближиха към пленниците. Водеше ги най-старият между тях, около 50 годишен мъж, шишкав и с дебели устни, с някакви златни знаци по униформата му. Той се спря и изгледа с тежък поглед на волниците. Войниците, които ги бяха обградили с жив кордон, се наежиха. Големецът дигна ръка и заговори с глух гагнив глас. Лицето му лъщеше на слънцето. Обляно в пот, явно беше, че трудно понасеше лятната горещина. Селените слушаха с покорно наведени глави, но не разбираха нищо от словото на турския големец. Като свърши той и се, отдръпна пак под сянката на Явора, заедно с подчинените си, един от войниците завика кресливо на развален преспански говор. Ха си вървете по къщите, бре! Какво чакате? Вашата майка Гиурска. Миралаят каза, че нашия цар ви прощава, ама ако дигнете още един път глава. Всички ще ви изколим, така да знаете. Късметли излезохте, мамицата ваша, Миралаят е харен човек. И кажете на вашите, които са с комитите, да се предадат, че всички ще ги избием, ако ги заловим с пусът 99. Хайде, тръгвай! И той злобно ритна застаналия пред него рожденец. Селените се раздвижиха, подканяха се с подавен шепот, побутваха се, по-скоро да се махнат от тук, да се скрият от очите на турците. И скоро се разпиляха по пътеките на към дворищата си рожденци, а с тях и неволните им гости от дебрища. Доно остана между последните на поляната, с детето на ръце. Тя беше като унесена. Всичко виждаше и чуваше като през някаква преграда. Ами ти, учителке, Питаха я селенките около нея. Къде ще вървиш сама там, горе? Хайде върви с нас, хайде. После ще си идеш в къщи. И тя се остави да я поведат. Селените бързо изчезнаха и спокриха се, като да потънаха в земята. Засвири отново войнишка траба. Войниците, които продължаваха да претърсват гората, като че ли тъкмо това бяха чакали и веднага започнаха да излизат измежду дървесата по един, по двама, на цели групи. Началниците им ги прибраха долу, край реката в долината, дето димяха още от сутринта казани с чурба. Сега тук имаше над 2000 души аскер. Не след много време колоната на аскера се повлече нагоре по пътя за дебрища и за града. А по дворищата от сам между развалините на изгорелите къщи, започнаха да надничат и да се подават то ту тук, ту там рожденци, сякаш тревички в полето, затиснати от тежко колело, но те една след друга отново се изправят, след като колелото е отминало. Тъжен беше животът на старите глушеви, откакто останаха сами двамата в голямата къща. Отиде Борис в дебрища заради жена си и не беше много далеко до там, но той рядко идваше да ги види. Тъгуваха, 99 пусът уражие. Много двамата стари люде в самотата си, но и в това беше голямата им обич към единствения син, към единствената рожба. Да не се месят в живота му, да не му са спънка и това. Не бе тръгнал Борис по лоши пътища, за да го спират. Наистина, той бе започнал живота си не както те биха желали, не толкова защото се ожени за селенка, а защото се ожени още много млад. Но нали той беше доволен и щастлив в новия си живот? А като се увлече Борис толкова много в народните работи, не беше Лазар Глушев човек, който да отклони сина си от такъв път. Какво е по-достойно за човека от това? Да се бори за народа си. Целият живот на Лазара Глушев беше такава борба. Някога той не бе мислил за себе си, не бе жалил себе си и сега жертвата беше сто пъти по-тежка. Животът и щастието на рожбата бяха сто пъти по-ценни от собствения живот и собственото щастие, но Лазар Глушев тък му с това сега чувстваше в себе си голяма сила, че можеше да премълчи, да претърпи страховете си за сина. Няма да покаже той слабост в нищо и нека да свърши животът му, както е почнал, макар сега, на стари години, по-тежък, по-тревожен. Той се боеше за сина си, тъгуваше за него. Но сърцето на стария човек беше пълно и със сладка гордост, че Борис беше тъкмо такъв. Чист, душевно, храбър, възторжен, достоен човек. По-своя му преживяваше своята майчина скръпния глушива. Тя обичаше така своя син, че можеше да претърпи всичко заради него. Да се откаже от всяко своя желание да се лиши от всяка своя радост заради него. И тък му в това майчинско себеотрицание бяха всичките й радости. Тя не го виждаше край себе си, но знаеше какъв нежен, благороден син беше той и това и стигаше. Женитбата на Бориса, прибързана и не много редна, засегна чувствително нейното честолюбие и майчинска гордост, но тя премълча болката си. За да не смути с нищо неговата радост. Тя би се опитала да го спре, да го предпази от всяка грешка и прибързаност, но не и да го нарани, да го огорчи. Ние не беше майка, която ще наложи на детето си своите желания, нито дори своята мъдрост и най-малко майчинското си честолюбие. Тя беше щастлива, че имаше такъв син и това и стигаше, готова беше на всякакви други лишения, така с голямата си обич към него тя понасеше търпеливо и страховете си за него, не се решаваше, не искаше да го спре и в опасните му увлечения. Ала все пак тъжен беше животът на двамата стари вече люде без единствения им син, при толкова страхове и тревоги за него. И те всякак си помагаха в тая обща скръп и тревога, както при всяка скръп и тревога в целия им дълъг общ живот. Когато споменаваха за Бориса, всеки ден и непрестанно Лазар Глушев показваше своята гордост от сина си, а Ния Глушева своята обич. Така те взаимно разведряваха душите си, прогонваха по-далеко лошите си мисли. Така те започнаха още с женитбата му. Борис винаги знае, що върши, каза тогава старият Глушев. Ами да, допълни веднага Ния. Виж каква е хубава ружа. Като научиха по-късно, че снаха им беше бременна, те се надпреварваха да се радват. «Хайде, бабичко», – рече Лазар, – «скоро ще си имаме внучи». «Ами тя, ружа, ще напълни къщата ни с дечица», – отвърна ние. «Виж каква къща имаме, пък е празна». А като почна да нараства народното вълнение и бурята наближаваше, Лазар Глушев все намираше случай да каже и да повтори. Борис е достоен мъж и срамно е да го крием ние сега под полата си. Но той умей да се пази. Ех, както ще бъде за целия народ! И дано Господ ни го запази, отвръщаше за утешение майката, но повече заради бащата. Нейното сърце по уния дни беше като жива, отворена рана. Когато чуха, че бе изгоряло цяло дебрища, а нямаха никаква вест за Бориса, те и двамата замълчаха. До там стигаха силите им, колкото да не подлютват взаимно раните си с страховете и с лошите си мисли. С Кришум въздишеше старият човек. С Кришум от него плачеше горестната майка. Лазар ходеше да пита тук и там, но никой не можеше да му каже нищо за Бориса и той криеше от жена си, че сам губеше надежда. Дори се опитваше да я позалъгва. Рано е още да се обади след такова размирие. И ни един човек не е дошъл оттам да каже, що е било, как е било. Само турците аскерат, а от них какво ще научи човек. Беше при вечер и тък му се бе прибрал старият глушив от чершията, когато влезе в двора им тетка Бисера. Те я видяха от прозорците на долния кат и двамата избързаха да я посрещнат. Тетка Бисера застана на входната врата. Беше боса, си с покъсани дрехи, с две турби през рамо, а в ръцете си държеше повито детенце и току го подаде на ние. Ето ви, внучето! Ние го пое с двете си ръце, и го притисна неусетно на гърдите си, а очите й, пълни със страх и мъка, търсеха очите на Лазара. Той не смееше да погледне жена си и попита с отпаднал глас. Ами Борис, синът ни ружа. Тетка Бисера отговори троснато и бързо, като че ли едвам бе задържала до сега думите си. Борис отвлекли го турците, а ружа я убиха. С ножове я убиха. Влез, влез, сватя, едва му успя да продума Лазар Глушев. Но все пак, като влязоха вътре, той посъбра сили. Кажи сега, сватя, какво знаеш, какво си чула и видела. Ами това проточи нос тетка бисера, като че ли се сърдеше някому. Ружа я намерихме на пътя. Виках хайде да бегаме, всички бегат, а тя изостана заради них, заради баща си, заради мъжа си. На моста я видели, питала когато срещне видели я там наши и спушка да гърми по турците. Като баща си и тя, като брат ми. А зетът Борис, казаха ми люде, видели го, турците жив го хванали и го отвели некъде. А ето сега детето, що да му правя, аз рекох да ви го донеса, ваше е. Ние подигна грубата вълна на завивка и погледна лицето на малкото. Нима той идваше сега да замести нейния син, но и той, и то беше нейна рожба. И беше едва живо в ръцете й. Как се бе върнало изеднаш времето, когато нейният син беше също толкова малко дете. Та това беше той, Борис, в ръцете й. Това беше неговото дете и тя все едно държеше сякаш него в ръцете си. Тетка Бисера продължаваше да мънка сърдито. Давах го на една, на друга невеста да го кърми, ама се къси гледа своето дете повеке, давах му и козе млеко, а и то не се намира, всичко изгоре, всичко опусте. Не мога аз, брат ми Кузман, остави две сирачета, а това си е ваше, що да му правя, донесох ви го. Цел ден съм ходила, пък страшно е по пътищата. Двамата стари люде не я слушаха. Още рано на другия ден Лазар Глушев намери башполица и му каза. Научих се, Едхеме Фенди, че вашите дигнали моя син от дебрища и го отвели некъде. 20 лири имаш от мене, ако издириш къде е моят син. Башполицът нищо не отговори. Такъв беше нравът му. И цели две седмици старите глушевци прекараха в тежка мъка и неизвестност. Едхем Ефенди дойде сам в дюкяна на Лазар Глушев. Чурбажи, каза той, твоят син е в битоля в задпоре». И побързай да му помогнеш, тежък късмет има той спусът го уловили в дебрища. Лазар Глушев му наброи 20 златни лири. И веднага още същия ден тръгна из чершията да събира още пари. Нямаше свои пари и ходи най-напред при всички по-заможни люде в чершията. Като беше слаб с работата си, не бяха много щедри тия люде към него. Тогава Лазар започна да обещава къщата си. Те подозираха, че огън гори на главата му, Нали и от сина му нямаше никаква вест, та бяха още поздържени. Влезе старият Глушев и в големия манифактурен дюкян на Илия Роглев. Нали и той, Роглев, беше в комитета. Не се зарадва търговецът, като го видя в дюкяна си. А Лазар започна направо. Илия в голема нужда съм заради Бориса. Може би от бесилка ще трябва да го свалям. Пари ми са нужни. Илия Роглев мълчеше, загледан пред себе си. Лазар продължи, а сякаш го стискаше някой за гърлото. Ето къщата ще дам. Детето си да спася, Бориса. Роглев продължаваше да се пули с големите си изпъкнали очи. Той си мислеше, ако му дам сто или двести лири, няма да ми ги върне. Кога ли ще спечели старецът сто или двести лири от сега нататък? Ако му взема в залог къщата, целият град ще научи. А не ли ние с Бориса бехме заедно? и той въздъхна сякаш от мъка, че не може да помогне на стария човек. Немам дедо Лазаре. Каквото имах, затворих го в стока още преди това, възстанието. Нямаше какво повече да говори Лазар Глушев. Виждаше той докъде стигаше и патриотизмът, и човещината на Роглев. Стана Глушев и си излезе от дюкяна му. Не се реши сега да отиде и у Георги Баболев. И колкото успя да събере пари тоя ден, повечето бяха от по-бедни люди с чершията. Но бяха малко тия пари, нямаше да му стигнат, за да спаси сина си от смърт. Като се стъмни и се прибра в къщи, Глушев разказа всичко на жена си и за Бориса, че бил затворен в битоля и за людското безсърдечие. Само с пари може да се отърве човек от турски ръце. Продължи той. Едно време аз, не ли си спомняш? Ще ида в битоля. Събрах нещо днес но сега нам много пари ни трябват за Бориса. Ако е още жив, додаде в ума си Лазар с примряло сърце. Ние донесе на низа си двата пръстена. Запазили ги бяха до сега, но нямаше защо да ги пазят повече, щом беше за Бориса. Тя се спря замислена и като че ли повече се вслушваше в мислите си, отколкото в думите на мъжа си. И от еднаш каза, аз ще ида в битоля, не ти, първо аз ще ида, пък ще видим после. Намери ми още утре кола и люде да отида. Какво мислиш, жено? Попита Глушев очуден. Сетих се за Лейла, щерката на Кемал Бей. Спомняш ли си, тя идва тук, у нас с майка си и се срещнаха с Бориса. Нещо ми подсказва, че тя ще ни помогне. Мъжът ти бил пръв Бей и богаташ в Битоле. Замисли се Лазар Глушев и после рече, ще идем заедно в битуля, Нио. Ти само виж къде ще оставиш внучето, докато се върнем. Заминаха и двамата още на другия ден. Лазар Глушев сякаш не можеше да познае големия и хубав град. По улиците на Битоля се движеше повече аскер, ходеха насам натам и въоръжени, а галари на цели тайфи. Много дюкиани по големите чершии бяха затворени, дори и на широк сокак имаше затворени дюкяни, дето търговците бяха повече евреи и власи или гърци. Старият Глушев имаше приятели между житарите евреи тук, работил без тях преди и те го съветваха. Ти не казвай, че си от Преспа. Сега е лошо време за вас, буна голема дигнахте срещу султана. Цела битоля замре, та всички са против вас, и турци, и гърци, та дори и циганите викат по вас. По същото време из битолските улици беше разлепено едно обявление от името на турското правителство за голямата милост на свещения господар Султана към възстаналите. Но това обявление завършваше със следната грозна закана. За последен път се канят българите да се приберат по домовете и селата си, а тези, които не се върнат и прибягнат към милостта на царското правителство, ще се накажат и изтребят по най-жесток начин. Пак от своите приятели, Еврей Лазар глушев научи, къде бяха сарайте на Рашид Бей. Излязоха двамата стари люди на улицата край Драгуар. Тук бяха две улици от двете страни на реката, която шумеше между зиданите брегове. Проклеха и двамата дните си тук и не се знаеха ни живи, ни умрели, докато минаха тая дълга улица. На всеки мост на реката имаше бесилки. Висяха там обесени трима маселени и един в комицко облекло на четирите моста по един. С премалели нозе минаха край тях глушиви, да гледат, а можеха ли те да не погледнат кой виси на бесилката. Нали и родният им син беше в ръцете на джелатите, най-сетне навлязоха в турските махали. Опасно беше сега тук за люде като тях, но те бяха тръгнали да спасяват чедото си. Намериха скоро бейовия сарай, обграден със стена близо четири аршина висока. Почука на тежките порти Ния Глушева, а Лазар отиде и седна на един камък от среща, подпря с две ръце главата си, от мъка пък и да не се. Вижда лицето му да се не познава твърде, що е и какъв е. поведоха Ния Глушива през два двора, а третият беше обширна градина с два мраморни водоскоци, с цели лехи, всякакви цветя и по-нататък слузи на високи скелета, с плодни дравчета. Висяха тежки гроздове, кехлибарени, червени, та дори черни, а дравчетата тежаха от всякакви зрели плодове. Сладък, упоеващ дъх се носеше във въздуха, шуртеше и се плискаше водата в мраморните водоскоци. Не погледна нищо старата жена, не забеляза нищо от тая хубост, търсеше с очи Лейла. Сама Лейла излезе да я посрещне и я въведе в една широка одая с нисък таван и наоколо цялата с ниски меки миндери и възглавници. Някъде навътре из къщата някой свираше на САС, чу се по едно време и ситен кикот смееха се весело жени. А лицето на Лейла като че ли не познаваше вече усмивка. Тя гледаше строго, очите й се бяха подръпнали, отслабнала бе, носът и бе станал някак ръбест, около устните й се виждаше бледност. Въгъла до вратата седеше някаква стара туркиня и пулеше очи, но Лейла каза на ние глушива. Ти говори си по-вашински, тя нищо не разбира. Ние й разказа каквото беше нужно за Бориса и добави, чупейки пръсти, разплакана. Майка съм, помогни ми, спаси детето ми, немам аз друга рожба. Младата туркиня мълчеше, но явно беше, че се нажали сърцето й. Спомни си тя за младия хубав момък, когато бе виждала два пъти, оживя с всичката си сила собствената и мъка за погубената младост. Тя каза на старата жена, «Ти ела пак след два дни. Едвам дочака чакания глушева да минат два дни и пак заедно с Лазара отидоха да тропат на бейовите порти. Тоя път Лейла беше по-весела, но пак беше сдържана в приказките си, пък и езикът ти беше беден на преспански. Тя веднага каза на старата майка – Моят бей от басилката свалил сина ти. Това ще ти кажа. И, и шалах сто, той ще си дойде при тебе. Заплакаха двете жени и по-старата Ния Глушева наведе се бързо и целу на бледата тънка ръка на туркинята. Не се очуди туркинята на тая преголяма благодарност на старата жена. Стой шалах. Божа работа. Борбата още не беше свършена. Крушево беше опожарено, изгоря цяло Смилево, дето беше главният щаб на въстанието, изгоря и дебрища. Изгорени бяха всички населени места по битовския вилет, които бяха послужили като опора на въстаниците. Опожарени бяха и много други села по цялата въстанала област, по цяла Македония. Ала по македонските планини още ехтяха битки, македонските планини още не бяха покорени. След пристъпа на многохилядната турска армия, която прегази и залява станалата област, мнозина от възстаниците скриха оръжието си по горите и планините и се върнаха по селата си, по пепелищата на своите домове. Но още много чети от предишните четници и от въоръжени селяни, които не можеха или не искаха да се върнат по селата си, ходеха по железник, по Крушево, по Демирхисар, по Преспанско, по Охридско, по Кичевско, по Костурско. Полеринско и бурята по тия места, които бяха повечето планински, още бушуваше с голяма сила. Планините гъмжаха и от Аскер. Двата непримирими врагове продължаваха да се дебнат и преследват. Сблъсквания ставаха по всяко време на деня и нощта. Даме Груев води битки около Смилево и след изгарянето на това непокорно село. През месец септември стана голяма битка на един фронт от 15 км между Демирхисарските села Буища и Слоещица. Тук бе сега главният щаб на възстанието с около 1000 въстаници. Срещу въстаниците настъпиха от четири страни над 10 000 аскер и башибозук с дългобойни урадия и конница. Разярените турски пълчища вилнееха по селата и доунищожаваха да това, което не беше унищожено – и люде, и добитък. Паляха и горите, за да няма къде да се крият комитите. Но турците започнаха да се уморяват. Често подканяха въстаниците да се прибърат по селата. Стана още по-трудно и с прехраната на големите чети. Селата бяха опустошени, а и нощите по планините ставаха студени. та Талюдите страдаха и от глад, и от студ. Войводите вече разпущаха всички възстаници, които можеха да се върнат по селата си. Лятото си отиваше. Небето все повече се избистреше от летните пари и прахове. Планината обличаше нова дреха и окротеното слънце из ден в деня шареше с топли гъсти багри. В гората падаха с глух шум желади и шишарки. Помеждите на малките нивици изрееха закъснели диви круши и около тях бръмчаха залутани зли оси. Рожденци бързаха отново да скътат опустошените си жилища. Най-напред започнаха с къщата на учителката. Събра се едва ли не цялото село да помага. Каменната къща не беше много пострадала от огъня. За ден два отново бе дигнат хлътналият от едната си страна покрив. Намериха се и две от козите на Дона, та направиха и един малък обор на мястото на изгорелия. Така те си помагаха и помежду си, как иначе, и понеже къщите бяха все каменни, малко от тях бяха сринати до основи. На мястото на разрушените къщи селените изградиха по една здрава широка колиба, да не останат людете без покрив през зимата, а живот и здраве по-нататък. По-трудно беше с добитъка. Една част аскерът бе изклал за храна, друга част бе отвлякал и малко нещо от живата стока бе се запазила. А още по-трудно беше с храната. Едно бе разграбено, друго бе изгоряло – Нещо пък остана и неприбрано по нивите. Предстояше тежка гладна година. Но, нека, опитахме се да смажем главата на ламята. Не успяхме надвини. Ех, дошло е за целия народ и здраве да е само и живот. Няма да се дигнат само тия, които легнаха в гробовете. В гробищата на рожден имаше нови гробове. Там бяха погребани всички рожденци, избити по време на възстанието. Легнаха там. Нека бъде вечна тяхната памет и лека им пръст. Веднага щом поправиха къщата и Дона се прибра там с детето си. Нощем селените виждаха как светеха прозорчетата й. Как ли ще живее сама? Те бяха я молили да остане в някоя от другите къщи, в която иска, и да не отива сама горе, а тя бе отсякла. Помогнете ми само да се поправи къщата. Мене там ми е местото и по-добре ще ми бъде сама. Дона търсеше предишния си живот. Искаше да се върне в предишния си живот. Да се върне във времето преди оня миг, когато донесоха в селото тялото на Велко и тя го видя вече мъртъв. Нейният живот свършваше до тоя миг и след него започваше някаква пустиня. Започваше някакъв непоносимо мъчителен сън, който се повтаряше все отново и все тъй страшен. Тя още виждаше пред очите си тялото на Велко, както го бяха донесли селяните и бяха го сложили на засъхналата трева в селските гробища. Лицето му беше същото, но тъй чуждо в същото време. Бяло, жълтеникаво, леко приподигнатите вежди и всеки косъм личеше по него. Остата беше стисната, заключена. Очите бяха полуотворени, смъртъв, мътен блясък, без неговата усмивка в сивите зеници. И ръцете бяха същите, но и те като чужди, отпуснати безпомощно в тревата. Цялото му тяло беше неподвижно като дънер, който ще бъде сложен под бичкията и тия петна по него черна, запечена кръв. Все тоя велко беше пред. Очите й, изиналият гроб. И тежките буци, червеникава суха пръст. И една страшна тишина, която я смазваше. Спряло бе негли сърцето й, спрял бе и вятърат, и реката вдола спряло бей времето. От време на време тя долавяше плача на детето си и други някакви чужди, далечни гласове и думи, които бързо замираха в тая властна тишина, потиснала целия свят. През първите дни след като погребаха велко селенките, които се навъртаха около дона, свиваха рамена в тревога. Ще умре учителката. Ще полудеи. Не е на себе си. Що беше тая тага, ще я изгори като огън. Някаква сила още не беше угаснала в нея и я държеше на нозете й. Тя отговаряше, когато я питаха, тъй да поиска да се прибере в къщата си. Така дни наред като фунес. После Дона сякаш изеднаш чу гласа на детето си в мъртвата тишина, която я ограждаше сред страшните видения, които се повтаряха пред очите й. Къде се бе унесла тя? Ето, детето й беше тук. То плаче жално, тя усети с остра, неочаквана чувствителност, как пареше челцето му на студената и То беше болно. Някакво було се смъкна отпред очите й. Някакъв обрач се пръсна и освободи мозъка й. Къде се бе онесла тя? Детето принадлежеше към другия й живот, отвъд гроба на Велко. Но той сега беше тук, сред тая тишина, сред тия грозни видения. Ето го в ръцете й, болно, безпомощно, той я гледа, познава я. Детето я е изтръгна от едва ли не мъртвешка вцепененост, която можеше да я погуби. То разпука убийствената ледена броня, в която скръпта скова сърцето й. И като се връщаше стъпка по стъпка към действителността, някаква друга нейна е половина, жива жадна копнеща, остана там, в другия й живот, отвъд гроба на Велко. Така раздвоен продължи нейният живот. Детето бе настинало зле в дъжда през оная нощ в гората. Дона беше още много млада, неопитна това беше първото й дете и тя не знаеше как да го лекува. А не можеше да го остави да слезе в селото, да повика баба Клисурица или друга някоя бабичка да пита и разпитва. Чакаше да нов някой се качи горе при нея. Често идваха жени да я видят. Детето гореше в ръцете й надуваше го мъчителна кашлица, гърдите му бяха като запушени. Дона се помъчи да си спомни как майка й бе лекувала и нея, и другите си деца. Разпали в огнището силен огън. Разви от пеленките болното, разтри тълцето му с зехтин, после с газ. Това си спомняше. Пови го наново в сухи, топли пелени. Хранеше го с козе мляко. Откакто се бе върнало от гората, гърдите й бяха пресъхнали, не се изцеждаше ни капка мляко. Но детето сега не приемаше козато мляко и тя го сложи пак на гърдите си. Дано да измуче поне капка. Болното не искаше да залапа гърдата й. Сви лицето си, сякаш се отвращаваше и се закашля. Преди то лако му залапваше розовото зърно и гълташе с шум обилната млечна струя. Дона гледаше блажена неговите издути, атлазени буски и синкави очи, които я поглеждаха, може би, с благодарност. Сега то не искаше да приеме пресъхналата град. Тя започна леко да го люлее на колената си. Може би сънят ще го подкрепи. Жалеше ли детето си, боеше ли се за живота му, Дона не мислеше за това. Тя жалеше своята рожба, боеше се за живота й. Но човек не би могъл да скърби повече, отколкото скърбеше Дона за своя мъж. А това детенце беше частица от него – то беше всичко, що бе е останало от Велко и тя го държеше в ръцете си, притискаше го на гърдите си с всичката сила на своята скръп и на своята покрусена обич. Дона не беше набожна, не умееше да се моли, но към кого да се обърне в тия претежки часове за помощ, за милост? И тя шепнеше, мълвеше с глас. Не ми го вземай, Господи! Нека поне то ми остане! Час по час тя се сепваше, като че ли се улавяше в грях. Ами тя мислеше само за детето си, а Велко беше вече мъртъв, лежеше заровен там, в селските гробища, се унасяше пак подир него отвъд гроба му. Но детето я държеше тук, до себе си, връщаше я в истинския живот с някое свое движение, с жалния си плач. Тя трябваше да го храни, да мокри с коз земляко, капка по капка, бледите му устни. Два дни не дойде никой да я види, да й помогне. Дона реши да слезе в селото заедно с болното, а лаван духаше силен, студен вятър и тя с трепет се ослушваше в сърдития му вой, поглеждаше през прозорчетата, чакаше да спре. Боеше се да не би детето да настине още повече. Вятърът пронизваше дори стените на къщата. Пак и то, болното, като че ли се поуспокои, затихна. Тя не виждаше, не можеше да познае, че то вече умираше. И угасна в ръцете й. Беше тъмна, дълбока нощ. Вятърът бе престанал и беше тихо вън, но Дона нямаше вече защо да слиза в селото. Сега тя имаше други грижи. Мъртвото не й даваше да се отпусне, да се предаде на скръпта си по него. Как да го остави тъй умряло и да се хвърли на земята, да плаче, да пищи, да скубе косите си. Тя го окъпа в малкото дървено корице, както преди когато беше живо. Малкото телце се бе стопило и тя с още по-голяма нежност поддържаше отпуснатата главица. Пописа суха, мека кърпа всяка капка вода по него. Пови го грижливо в най-хубавите му пелени. Посла на одара нова шарена черга и го сложи там. Да не беше толкова бледо. Личицето му, то сякаш бе заспало. И тя му каза. Иди и ти при баща си. Беше се разданило. Дано да дойде някой поне днес. Ала не дойде никой до късно следобед. Дона трябваше да слезе долу с мъртвото. Ще я видят, ще дойдат да го погребат до гроба на баща му. Тя излезе да погледне от скалата дали и сега не се задава някой по пътеката. Долу пак се бе изпълнило с кер. Сега често минаваше аскер през селото. Дона се върна при детето си трябваше да чака. Сега вече никой от селямите нямаше да дойде горе. Преди да се стъмни, тя пак излезе да погледне. Аскерът бе разпънал шатри по поляните на среща. Тук щеше да нощува. Още рано на другата сутрин дома върза черна кърпа на главата си, дигна детето на ръце и го занесе в полуразрушената църква. О, тя не можеше да държи повече вкъщи малкото мъртво тяло. Сложи го на каменното стъпало пред ултара. Изправи се и се прекръсти бавно. Дърваният иконостас беше изпочупен. Очите на останалите там и кони бяха провъртени с ножове. Тясното бледо лице на Богородица изглеждаше още по скръбно с дупчените. Ослепени очи. На тебе го предавам, майчице. Пошушна са сухи устни дона. Малко е и невинно. Тя се прекръсти наново. Дигна детето и го изнесе през изкъртената врата на църквата. Слънцето вече изгряваше, но дона като чили вървеше между две високи сиви стени. Нищо не виждаше, нищо не чуваше. Обладана властно от една мисъл, да изпълни своя последен скръбен дълг към мъртвото си дете. Мина по площадката и сви по пътеката надолу. Като слезе в долината и мина по тясното мостче на реката, към нея се приближиха на колци на войници. Тя се спря. Турците я гледаха смаяни. Тя беше сянка на млада жена и на ръцете й лежеше мъртво дете. Хай за валията! Промърмори един от турците и те се отдръпнаха. Отвориха и път да мине. Дона се изкачи до най-близката къща, спря се пред вратника й. Не стана нужда да вика. Бяха я видели отвътре и две стари жени бързаха през двора. Ох, учителке, ох, Штерко, какво е станало пак с тебе? Детето ми умре. Още вчера. Трябва да го погреба. Не смееше да се покаже мъж поради аскера, та една от жените отиде и взе мотика и лопата. Дона се отправи към селските гробища, двете жени вървяха след нея. Когато до гроба на Велко израсна малкото гробче, Дона падна там, върху гроба на мъжа си и заплака с глас. До тук бяха стигнали силите й. Сега тя можеше да поплаче. Селените вече не я оставяха сама, дори много често по някой от жените оставаше и да нощува с нея горе. Учителката беше като жив образ на техните общи скърби и неволи. Селените й се бояха за нея, за здравето й, за живота й. Времето минаваше. Изкачи се горе един ден и Павле Локванец, а с него и други двама от селските старейшини. Влязоха старците в малката тиха къща и гледаха с почет учителката, сякаш не беше тя толкова млада. Някаква сила се излъчваше от нея. Това беше, може би, нейната прекомерна горест и силата, с която я понасяше. Седна Дона срещу тях и дигна поглед, дълбок и чист, пречистен от голямата им мъка. Павле Локвенец каза, «Дойдохме, учителки, за училището. Трябва да се поправи, време е да го отвориш. Трябва да се живей, а секо нещо си иска своето. Не беше се загрижил старецът само за училището, а искаше да подложи и една опора на учителката. По-лесно ще й бъде, като се залови за работа. Той долови някаква промяна по нейното лице и помисли, че тя се зарадва, но Дона отговори. Училището. Каква учителка ще бъда сега аз, Отворете училището, да не се губи време, но по-добре да си намерите друг учител. Защо друг учител? Ти не ли си тука? Къде ще търсим сега друг учител? Не. Учителке, стегни още повеке сърцето си и върви с Бога напред. Ще носи секи товара си, колкото и да е тежък. Дона не беше и помислила за училището. Тя живееше само със своите мъртви и сама положива скъсала се бе единствената връзка, която все още я свързваше с действителния живот след смъртта на Велко. Тая връзка бе малкото и детенце, и нейният живот сега оставаше отвъд двата скъпи гроба. Нито една тя не помисли да се върне при своите си в града и рядко се мярваше в памета и спомен от живота й, преди да дойде в рожден. Тя беше като затворница във времето от преди две години. От деня, в който дойде в рожден, до деня, в който умря Велко. Това беше сега нейният истински живот. Често мислеше тя и за своята смърт. Спомените бяха само спомени, колкото и да се вживяваше Дона в тях. Нямаше да се върне Велко никога при нея, нямаше да го види тя никога, нямаше да види и детето си. Дона съзнаваше това, макар да беше засенчвано съзнанието и от прекомерна горест, от една отчаяна непримиримост, пред непоправимото. Тя беше като пътница и бързаше с всички сили към своята цел да настигне, да срещне двете свои скъпи същества. Една цел, която нямаше да стигне никога, но бързаше към нея, залутана, задъхана и вече много уморена. Искаше да си почине най-сетне и мислеше за смъртта. Копнееше да легне в покой до него, до Велко и до своето дете. Може би ще ги види там, Смъртта ще се срещне с тях. И все повече мислеше за смъртта като край на мъката й, като почивка, като радост, може би за измъченото й сърце. Какво я задържаше още тук? Ала спомените все още храняха душата и в нея имаше все още жизнени сили, които я задържаха. Тя при това още не беше надвила страха пред великата тайна, страха пред смъртта в своето малко човешко сърце. Старецът Павле Локвенец, Наусетно я подръпваше към отсамния, към истинския живот. Дона се ослуша в неговия ти глас, в мъдрите му думи. Училището тя бе преживяла там много радост, свързано беше, и то с спомените и за Велко. Училището, селските деца, работата в ниската училищна стая, между дългите чинове. Да можеше да се върне там, както някога, без това огромно бреме на рамената й. Децата се питат, продължаваше Павля Локванец. Питат кога ще ги събереш, па и майките им питат. Обичат те, учителке, всички. Да, селените я обичаха и деца, и възрастни. Тя чувстваше това и в своята несрета, чувстваше с вледененото си сърце топлината на тяхната обич, на тяхното състрадание. Та нали и тях бе брулила същата буря. Дона не искаше да огорчава своите съселени, не искаше нищо да им отказва. И отвърна, като че ли повече на себе си. Дали ще мога? Ще можеш, учителке. улови се веднага за думите и Локвенец. Ще можеш, Штерко. И с работата ще ти олекне, Чедо. Още на другата сутрин Павле Локвенец доведе селяни и започнаха те да поправят училището. Запустялата площадка около училището и църквата се оживи. Идваха люда да работят тук, а идваха и други, за да гледат. Дона стоеше в къщи, рядко ще се мерне из двора. Но тя неволно се ослушваше в глъчката от татък. Тия човешки гласове долитаха до ушите и през затворената врата, през прозорците на къщата и тя не можеше да ги спре, да ги заглуши. Притегляха я, тя се спираше понякога и да погледа през малките прозорчета людете, които се събираха и работеха вън, край училището. Беше неделен ден и горе се събра цялото село. Поправена беше и църквата и селените сега се трупаха с по-голяма набожност да се кръстят. Пред иконите, чието очи бяха дълбани драскани с ножове. Дойде в църквата и дона пребрадена с черна кърпа. Сетне целият народ излезе вън, както винаги. Людите се отдръпваха да правят път на дона, като да беше тя знатна болярка, вън я заобиколиха жени и деца от всички страни, както някога, преди две години, когато дойде за пръв път в рожден. И както тогава за младото девойче дошло в чуждо място, така и сега всеки избираше хубави, благи думи да я погали, да я утеши. Сред пастрилото на везаните селски ризи се виждаха и други черни кърпи. Не беше сама в скръпта си Дона, имаше и други изгорели майки, жени и сестри в рожден. Камъкът, който притискаше сърцето й, негли се поизмести. Дона почувства непреодолимата сила на живота, на истинския живот. Той я притегляше, зовеше я и с тия ласкави погледи, пълни с обич и с тия кротки думи, които звучаха като песен, дори и с тия черни кърпи. Тя виждаше приведените почернени глави и си помисли за търпението, за примирението на тия майки, жени и сестри, които също понасяха голяма скръп. Тоя път селските старци не повикаха при себе си учителката, а те дойдоха при нея. Не стана дума за нейната плата. Излишни и неуместни биха били сега думи за пазаруване и плата. Старците водеха със себе си лоза на конев, мъжа на добра, и искаха да насърчат, да зарадват учителката. Дядо Павле Локвенец каза, ето, учителке е нашия добър съселенин Лозан Конев, като виде пороганите икони в църквата, обеща да даде 10 Наполеона, да повикаме тука зографи и да поправим иконостаса. Господ да го награди, но той и друго обеща. Ще даде той 10 Наполеона и за училището, та да, да наредиш ти, учителке, нашето училище, както е виждал той угоре наредени училища. Пристъпи по-близо Лозан Конев заговори и той. Като погледнеш там, в България, некое село в полето, най-първо ще видиш училището, най-хубавата сграда с бели стени. А още по-хубаво е вътре. Чисто, светло, шкафове с книги, по стените карти на всички държави и земи, картини на всекакви животни и растения. Иде ти да свалиш шапка и да се прекръстиш като в църква. Дона дигна очи и спря за минутка поглед върху Лозан Конев. Той беше още млад и дори на пет беше чисто облечен в хубави градски дрехи. Та той е ли погуби добра? Мина през ума на Дона. Не, едва ли. Тя сама се погуби. Доловил в погледа и някакво съчувствие или пък благодарност за щедрия му дар за училището, Лозан Конев също я гледаше внимателно и някак едва. Едва отчуден или може би също с благодарност и лека, едва, доловима руменина премина бавно по лицето му. На другата сутрин селските деца се събраха горе, на площадката и Дона ги въведе в училището. Към началото на месец октомври стихна и последният тътнешна ската буря над на Македония. По планинските стремнини бяха паднали вече първите снегове. Главният щаб на въстанието нареди да се спрат въстаническите действия, да се прибере и скрие оръжието, да се разпуснат и въстаниците, които и до сега бяха останали с четите. Някои от тия въстаници също се върнаха по домовете си, а други забягнаха в България. Заминаха за княжеството и мнозина от старите четници. По планините останаха малки чети. Остана в Битолско и даме Груев с неколци на другари – а по железник ходеше пак Марко Чендов с трима от своите оцелели по-стари четници. Малката чета на Чендов не се решаваше да влиза по селата и повече се криеше в Рожденската гора. За четата се грижеха сега един-двама най-верни люде. Боеше се Чендов да не бия скерат, да открие четата му в някоя от селата и да предизвика наново върху селените на оталожения гняв на турците, но се боеше и от пострадалия народ. Той не знаеше как ще го посрещнат сега по разорените села людете, които бе подтиквал да дигнат ръка срещу голямата турска сила и които бяха останали излъгани във всичките си надежди за освобождение. Не се ли тееше от тия люде злоба и жажда за мъст? И Чендов избягваше да ги среща. Нека попреболеят раните. Но тая откъснатост от народа малката, чета плащаше с тежки страдания, гладуваше, често мръзнаше в студените есенни нощи. Четниците ходаха изпокъсани, боси въшлясали. А ето какво се случи един ден в Рожденската гора. Пред четата неочаквано се изпречи едно около 15 годишно момче, рожденче, и започна едва ли не сплачлив глас. Търся ви от една неделя всеки ден. Татко рече да си дойдете в селото. Чакаме ви, всички ви чакат. Момчето не заплака, но се появиха сълзи в очите на Чендов. Още същия ден, на мръкване, малката чета влезе в рожден. Насъбраха се доста селени около четиримата четници и все повтаряха, като да се бяха наговорили. Хайде, бре, братя, къде сте? Забравихте ни толкова време. Ами, не ли клетва сме дали да сме заедно до край? Четата прекара два дни в рожден да се понаспи и да се постопли, да се изпокърпи и изчисти. А вече и не избягваше толкова селата, особено при по-лошо време. Пък и Аскер сега по-рядко ходеше из планините. Тръгнали бяха по това време други люде по железнишките села. Това бяха трима пратеници на битулския гръцки владика, един дякон и двама негови придружници. Ходеха те от село на село, Отхващаха селския народ с кротки думи, с обещания за подкрепа и закрила пред турската власт, някъде даваха и по някоя пара. Народът се противеше и тогава те започнаха да го заплашват пак с тая същата турска власт. Така те се опитваха да събират поданици на гръцкия Владика, да върнат този народ наново към гръцката патриаршия, от която се бе откъснал и спасил след големи мъки и борби. Те се опитваха да използват сегашната беда на селския народ с примамливи обещания или с закани. Оплакаха се людата на Марко Чендов от тия трима владишки пратеници, и той ги пресрещна с четата си сред планината. И само това им каза Войводата: Тръгнали сте като чакали сред народа. Търсите лесна плячка за дедо си Владика. Искате да делите народа, и да сейте връжда сред него. Връщайте се, откъдето сте дошли. Ако ви срещна още еднаш, ще ви окача по дърветата. Живи веки е, нема да ви пусна. Тримата владишки слуги веднага обърнаха конете си на към битоля. И вече не се върнаха в железник. Научи се за тая случка дядо Павле Локвенец и каза старият човек. Пак са тука нашите закрилници. Дона не поглеждаше вече планината, макар и сега още да тлееше в сърцето и поне още една искра на обич към нея, и на удивение пред нейната величествена хубост. Планината смени отново разкошната си есенна дреха и отново облече дебелия си бял клашник. Случайно погледна една ждона от високата скала и видя долу, по най-късата пътека за гората, следи от човешки стъпки по снега. Сърцето й бързо затоптя за една минутка, бързо до болка. По тая пътека Велко най-често отиваше и се връщаше от гората и за един миг само и се стори, че тия следи в снега бяха негови. Минали бяха месеци от неговата смърт, а той беше все още жив в нейната мисъл, погледът и все още блуждаеше жаден по неговите следи, макар отдавна да се бяха заличили. Тя работеше добре в училището. Някак по навик и без да влага в работата цялата си душа, както преди, но децата не забелязваха това. Рядко ще пробегне по лицето и бледа усмивка, а нито един път не застана пред децата да им попее, да ги научи на песни. Караше ги да пеят. Понякога, но караше по-големите да учат по-малките. Тя работеше добре, със съвест, потикваха я към работа децата, техните светли погледи, пълни с обич и преданост, техните пъргави работливи ръчички, усърдието, с което се привеждаха над плочите и читанките. Децата често чуваха да се приказва в къщи за тяхната учителка, за нейната несрета. Те не знаеха как да изразят своето съчувствие, но Дона го долавяше в тяхната особена детска деликатност да бъдат послушни, да работят усърдно, да я жалят и обичат. По празниците селените я канеха да им гостува. Готови бяха някои жени да нощуват у нея или да й пращат някоя от децата си, за да не бъде сама през дългите зимни нощи. Не, не, повтаряше Дона. По-добре ми е сама. Благодаря ви, добри хора. Ден след ден зимата преминаваше ту под ниско облачно небе, тува ведри слънчеви дни, ту в снежни бури, докато една нощ над планината прелетяха жерави. И през един топъл Мартенски ден качиха се горе при учителката Павле Локвенец и Лозан Конев. Ето, учителке, рече старецът. Лозан даде парите за училището, 10 Наполеона. Ами да постегнем училището с тия пари, тъй като дават децата изпит за Гергиовден. Да бъде то чисто и накитено. Да беше отишла ти учителке за неколко дни в града, ще пратим с тебе и други люде, та да, да купиш там каквото е нужно за нашето училище. Градът. Колко далеко бе останал градът в памета на Дона. Дори образът народната и майка бе избледнял. Чуваше тя за своите близки. Живи са и здрави, но нито един път не пожела да ги види. Живи са и здрави, това стигаше. Тя беше тук, пуснала бе дълбок корен, тук беше гробът на Велко, гробът на рожбата и къде друга да можеше да отиде тя. Не, дедо Павле в града нема да отида. Но ще напише на един лист, хартия, какво е нужно за училището. Ако книжарят в града нема, всички нужни училищни потреби и окраси, той ще ги поръча в Битоля или Солун. Не е нужно и не мога да отивам в града, дедо Павле. Така и стана. След около един месец време пристигнаха от града четири товара книги и всякакви вещи за училището. А долу селените бяха изгасили вар в една голяма дупка. И тък му преди Великден, когато учителката разпусна децата за празника, Надойдоха горе млади люде, измиха училището, варосаха го и отвътре, и отвън, та заприлича на бял манастир. Тая пролет горбачиите от рожден не бързаха да заминат. Бояха се, че турците няма да ги пуснат и се канеха чак след велик ден да се помолят при каймакамина в града. А имаше между тях изкусни майстори и зидари. Та направиха училището за чудо и за приказ виждаше се отдалеко, като някаква бяла птица на скалата. На втория ден на Великден неочаквано дойде от Дона мъжът на добра. Спря се вън, пред вратата, поискашля се и попита несмело. Може ли да влезе, учителке, за малко? Дона излезе на вратата, очудена и още повече се очуди, като го видя смутен и дори оплашен. Повели конев. Дона отстъпи от вратата и той влезе. Свали кълпака си, огледа се деда седне. Тя му подаде едно триного столче и се дръпна насреща. Виждаше се, че не му беше лесно да започне разговор, но най сетне каза. Прощавай, учителке, може да сгреша нещо, ама аз добра мисъл съм дошъл. Той пое шумно въздух и продължи. Време е да се връщам в България. Тъй позакъсняхме ние тая година, но... Аз там, учителке, Имам дюкян, добра работа, но трябва да я гледаш, да не я изоставиш, че иначе не върви. Наистина имам съдружник, но като остане по-дълго сам и ще те забрави. Той разказа подробно за работата си в България, за своя съдружник, за живота си там. Върнал се, но намерил запустял дом. Донесъл цяла кесия с злато, а и дюкянът му в България струвал още толкова, ако рече да го продаде. Той не беше бъбрив човек, но говори дълго и все не се решаваше да заговори направо за най-главното, за което бе дошъл. Дона го гледаше някако далеко и отдалеко идваха до нея думите му. Той беше спретнат и чист в градското си облекло, обръснат тая сутрин, с грижливо в чесани коси. Не изглеждаше по-стар от 30 години и личеше, че бе виждал и друг свят – стараеше се да се държи като благовъзпитан гражданин, доколкото бе могъл да се научи. Дона пропущаше някой от приказките му, но той изеднъж каза. Ти ще решиш, учителке, сега. Цела зима мислих аз, но сега ще ти кажа и ще те попитам, съгласна ли си да се омъжиш за мене? Сами сме и двамата. Аз на ръце ще те нося и ако искаш, ще заминем двамата за България, там ще живееме, ако искаш в града да се заселим, ако искаш и тук можем да останем, ти ще решиш. Най-хубаво ще бъде да заминем за България, ако си съгласна. Той млъкна, загледан в дона. Лицето й се бе изкривило като досадна болка. Тя го гледаше с също такъв израз и в очите си, но не бързаше да отговори. Тя не беше очудена от предложението на Конев, нито се гневеше, че той се бе осмелил да пренебрегне чувствата й към Велко. Не беше чудно и наредно, че един вдовец искаше да се ожени за една вдовица, но той бе сбъркал с нея и тя трябваше да му каже. А неговото предложение с всичките му примамки предизвикваше в нея погнуса, която не можеше да прикрие. Тя каза: Нема да се омъже повторно. Ама защо? възрази Конев. Млада си още, защо да почерниш целия си живот. Човек не бива. И после продължи нетърпеливо Дона. Ти много бързаш, не е минала ни една година, откакто е умрел Велко. Ама, учителке, отвърна живо Конев. Аз реших да те попитам, понеже наближава време да замина пак за България. И ти само кажи, ще бъде, както ти кажиш, аз мога да чакам още една и още две години, ако речеш. Само да те попитам пък ти. Ти познаваш ли Велко? Прекъсна го рязко Дона. Познавах го. Щом си го познавал, ето какво ще ти кажа. Не се е родил още мъж, който може да го замести за мене. Аз съм Велкова жена и Велкова жена ще си остана до край. Да, да, сякаш се сепна изеднащ тя и втренчи поглед в конева. Ти за това ли си дошъл? Е, хайде сега върви си със здраве. Той стана с наведена глава и мачкаше смутен калпака си. Прощавай, и учителке, и аз така си мислех, но рекох да попитам, с добра мисъл дойдох и от сърце. Хайде, с Богом и прощавай. С Богом. На вратата той се спря, сложи калпака на главата си и понечи да се обърне. Исках, за добра исках да попитам. Не знам да се срамувам ли за нея или да я жаля, а жално ми е иначе за нея. Ти получи ли преди повече от две години, през зимата беше едно писмо от нея. Викаше те и те моляше да си дойдеш, да не я оставяш. Да, получих такова писмо. Ама не ли работа не се оставя? Аз писах това писмо. Тя ме накара и каквото ми каза, това и написах. Ако ти тогава беше се върнал или беше дошъл да я вземеш при себе си. Немаше да стане с нея това, което стана. Така мисля аз. Е, учителке, може да е така. Задълбах много запусти печалби, забравих и нея и дом, и дете и стара майка. А и тя добра, опита се да се оправдае Лозан Конев. Беше некак си особена. Тя. Слаба е без опора жената лозане. Мъжът е за нея опора и лице, и чест и крило е за нея. Той наведе глава и излезе. Няколко недели по-късно, на другия ден след като Дона приключи учебната година и разпусна децата, дойде при нея дядо Павле Локванец. Говори старият човек дълго и все за самотията. И спомена и за женитба, но не спомена никакво име. Дошъл бе, види се, от грижа и от жал за младата учителка. Как ще живееш тъй, сама Штерко? Завърши той приказката си и слуша Дона мълчаливо стареца до край, помълча още минутка кадве, сякаш от почит към белите му коси и продума, загледа на някъде далеко. Дедо Павле, дедо Павле. Един беше Велко Скорнев. Като се върнаха пазаджиите от пазара, преди Гергиовден, донесоха и писмо от майка й, написано на лист от ученическа тетрадка и седър разкривен детски почерк. Написало го е някой от братчетата или сестричетата й. Канаше я майка й, моляше я да се прибере, най-сетне при своите, щом свърши сега учебната година. Мъжът ти убиха, жаляше я майка й. Сега научихме се и детето ти умряло, сама живееш, пък не си пуста, без никого на тоя свет. Ела си, Штерко, стига в тая пустиня, там живота си почерни. Може и тука, в града, да се намери некое место да си учителка или в друго некое по-близко село ще помоля вуйко ти Лазар Глушев да ни помогне. Нажели се, заплака Дона за майка си, за близките си. За пръв път се отвори в сърцето и едно кътче, за тъга не само по Велко. По-нататък в писмото майка и се вайкаше за тях си там. Продължаваше в бедния дом същият живот в непрестанни грижи и неволи. Плака дълго Дона над това писмо, измокри го със сълзите си. На Гергьовден, след като децата дадоха изпита си, дядо Павле Локвенец и наброи пред всички старейшини и други селени 6 лири. Втората половина от заплатата и за тая година. Както бяха тия 6 лири и още други две бе запазила, та всички тия 8 лири изпрати на майка си с първите пазарджи за града. Друго нищо не можеше да стори Дона за своите близки каква полза ще имат те от нея, ако прибави към техните грижи и неволи и своите скърби и болки. Прощава и майко. И друга една скръп изпита Дона. Или това беше нейната постоянна скръп, но тя отново я почувства по-остро, по-болезнено, когато след изпита нейните ученици се разпиляха, Каменната площадка горе опустя, не се чуваше на другия ден там детски викот и тропот. Едва сега почувства Дона, че и беше по-леко с децата, че болката й бе започнала сякаш да се притъпява сред тях. Тя се ослушваше да чуе гласовете им, смеха им, песните им. И би могла, може би, да се приюти при тях, да се скрие от своята неволя, техните гласове и песни да заглушат непрестаналите вопли на сърцето й. Но не, не! Тя бе им дотегнала със своето невесело лице тая година. Разцъфтяла се бе наоколо разкошна пролет и навредки кипеше нов млад живот. Тук, високо в планината, пролета идваше малко по-късно, ала винаги по-свежа, по-зелена, по-весела. Редиците планински върхове се надигаха в далечината, като плиснали високо сини вълни. По насрещните стръмнини течаха потоци от ярки багри, белееха се край тях като снежни преспи, отворените мраморни залежи а гората бе легнала връз планината като къдра в зелен облак. Пролет, широк простор пред очите, пълен със светлина и птичи песни. В прозрачния въздух се премятаха пеперуди, бързо прелитаха по всички посоки шарени птички. По стръмните поляни подскачаха ягнета и козлета, по кривите пътеки шеткаха люде, ще се спре някой, ще дигне глава. Засенил с ръка очите си, да погледне орела как разплисква с мощните си крила небесния лазур и води птицата след себе си цяло стадо бели облаци. От няколко нощи Дона не можеше да спи. Някаква оплаха, някаква тревога бе изпълнила сърцето й, боеше се тя за своите мъртви. Дали ги помнеше още, дали ги обичаше още. Обичаше ги и ги помнеше. Ала в същото време тя чувстваше, че дълбоко в нейното измъчено сърце неосетно се бе породила нова, здрава сила, нова топлина. Все тъй дълбоки бяха всички рани на сърцето й. Но те не боляха вече така остро, времето бе наслоило върху тях тънки целебни корички. Все по-често се заглеждаше и се услушваше тя около себе си. Всичко, що през деня трептеше и сияеше в слънчев блясък, през тия ведри лунни нощи чезнеше в сребрист здрач, планината затихваше, заслушана в звънките, песни на славейте, които заглушаваха дори еднозвучния шум на реката долу, в долината. Тая хубост, тув слънчев, сяй, тув лунен здрач буйният кипеш на живота навред, около нея, песните на славейте, през топлите ведри нощи примамваха, притегляха тъжната млада жена далеч от нейните два гроба но тя нямаше да ги изостави, нямаше да ги забрави никога. В такова смущение живееше Дона през тия пролетни дни и нощи и никога преди не бе мислила толкова много за своята собствена смърт. Ала заедно с това растеше и новата сила в сърцето й. Породила се отново, съживила се отново в младото сърце, тя беше непобедима. И ето какво се случи тъкмо по това време. Тая сутрин Дона едва дочака да се раздени, и веднага стана от твърдото си легло в малката стая. Най-напред, като всяка сутрин, отиде в обора с едно почерняло котленце, за да издой двете кози. После пусна двете ярета, които наскоро се бяха родили, и остави вратата на обора отворена, козите сами ще излязат с козлетата си на паша и с околността. Като се връщаше към къщи, неочаквано се изсипаха иззад ъгъла цял рой мънички, писукащи, бързоноги пиленца и след тях клоп-клоп, ту на единия, ту на другия си крак квачката. Радостно потрепна сърцето на Дона. Това беше единствената кокошка, която и бе останала. От някое време все се губеше и преди няколко дни току се показа с цяло облаче от жълти пухчета около нея. Не по-големи от яйцата, от които бяха излезли. Сега те се втурнаха в нозете на Дона, върнаха се бързо пак при майка си и пак насам. Бяха гладни. Дона се спря за миг, после влезе в къщи да остави котленцето. Изнесе оттам една пръстена паница с просо, сложи я пред вратата и пилетата се струпаха на купчинка, кълвейки лакомо едно през друго. Тя им се радваше. Какви бяха мънички, живи и толкова гладни, а и в тая радост беше новата сила на сърцето й. Учителки, Чудо на познат момчешки глас и подигна глава. Към нея се приближаваше с разкривената си походка нейният ученик, апостол Сугарев. Добро утро, учителки! Добро утро, апостоле! Детето пристъпи още по-близо и продължи. Викат те у нас, веднага да дойдеш. Татко и! То протегна врат и шушука, макар да нямаше кой да го чуе наоколо. И комити има у нас, цялата чета, рекоха да дойдеш. Добре, апостоле. Тя влезе в къщи да се поприбере и пак се показа на вратата. Да вървим, хайде, заедно ще вървим. Сугаревата къща беше чакна от срещния край на селото. През целия път детето приказваше за едно, за друго на учителката си и Дона се очудваше на неговата схватливост и ранна зрелост. Но нали познаваше тя апостола от близо три години, вече три години беше той нейн ученик, такъв беше той, мъдър като старец. Те минаха през селото и колко пъти бе минавала Дона по тия стръмни улички, а сега сякаш за пръв път вървеше по тях. И людете, които я срещаха и я поздравяваха. Всички и бяха толкова познати, а сякаш за пръв път ги срещаше такива мили, приветливи. Но людите, които я срещаха в тоя ранен час, повече се очудваха на нея. Отдавна не бяха я виждали с такова разведрено лице. Малкият мъдрец, за да не предизвикат те двамата някакви подозрения, казваше ту на една, ту на друга страна. Баба е болна, иска да види учителката. Пък всички знаеха, че от снощи от тях беше Чендов с малката си чета. Къщата на Сугаревци не бе пострадала много през въстанието и стопаните и бързо я бяха поправили. Широката соба беше пълна с мъже, имаше може би 15 души. Тук беше и цялата чета. Щом влезе Дона, всички станаха да я посрещнат, учителка беше тя и каква учителка, и беше жена на Велко Скорнев. Побързаха да й дадат стол да седне. Учителке започна Чендов. Ти пострада много, ама пострада много и целият народ. Такъв е нашият живот. Сега ние се събрахме тука, ето, Новият селски ръководител и новият селски воевода е тука. Народната работа пак ще си върви, нема да я спрем. Той посегна, взе един малък вързоп, развърза го. Ето, учителке, знамето на нашето околие, спасихме го. Искаме да го запазим, че пак ще ни трябва един ден. Решихме, учителке, ти да го пазиш. Тебе ти го поверява народът. Той подаде с две ръце червения купринен плат както беше грижливо сгънат, подаде и също и кърпата, в която бе завит. Дона взе знамето, погледна го втренчено. Такова скъпо, свето нещо и продума. Ще го пазя. Като го прибра, тя наново в кърпата войводата продължи. Имаме и друга молба към тебе, учителки. Почваме пак работа, ама ние сме славо писмени люде, нема го век е на умов. Като стане нужда, молиме те всички, ти да ни бъдеш като секретар и на селото, и на четата. Така решихме, имаме нужда от получен човек. Пък сега ти ще кажеш дали си съгласна или не си съгласна. Съгласна съм, отговори веднага Дона. Ех, учителке, обади се един от селяните. За името на Велко и. Да, за името на Велко, повтори бързо след него, Дона. За Велко и за всички. Апостол я придружи чак до мостчето на реката долу. Дона се изкачи горе, в къщата си, и скри знамето между камъните в една от стените на своята къща. Скри там и револвера, който някога и бе дал Велко. После седна край прозорците в стаята с огнището и дълго плака. Окъпа със сълзи душата си. Тя чувстваше как отново я подхващаше и я понасеше широкият поток на живота. Дона тогава едващо бе навършила 20 години. Рашид Бей, мъжът на Лейла, Наистина свали от бесилка Бориса Глаушев. Военният съд в битоля кмеше да подведе Бориса под отговорност като бунтовник, заловен с оръжие в ръка. Книжата бяха приготвени, а доказателства бяха залавянето му в окопа при дебрища и патронташът, с който бе препасан. А и сам Борис, като го извеждаха на разпит, не криеше своето възмущение от турските насилия и турската власт в Македония. Рашид бей го свали от бесилката. Не можеха съдиите да погазят лафа на могъщия бей. Но Борис стоя още много месеци в битовския затвор. Към края на зимата, заедно с мнозина други затворници, го изпратиха в Солонския затвор Иди куле. Всички очакваха, че оттук ще ги изпратят на заточение по Мала Азия, по Турска Африка. В Солонския затвор Борис попадна в едно отделение с Милош Ванков, който също бе заловен в дебрища и бе осъден на доживотен затвор, на 101 година. Него турците бяха то заловили в селото цяла неделя след загиването на Дебрищката република. От него Борис научи за изгарянето на Дебрища, от него научи и за смъртта на ружа. Но Милош Ванков беше много болен. Борис се настани до него. Затворът беше препълнен с затворници, над 2000 души. Имаше тук люди от всички народности, които обитаваха Турската империя, но повечето, до към 1500 души. Бяха от трите македонски вилаета и всички бяха затворени по политически причини. Помещението, в което бяха Борис Глушев и Мило Жванков, беше също препълнено – човек до човек. И тук бяха повечето люда от разни краища на Македония, само на горния край на Кауша, срещу вратата се бе събрала една група криминални затворници турци. Те се чувстваха и тук като господари. Та мина доста време и много сблъсквания ставаха избивания, докато бяха окрутени тия надменни злодеи, които се опитваха да налагат на целия кълш своите прищевки. Такива сблъсквания ставаха и в двора на големия затвор сутрин и вечер, когато пускаха за малко вън всички затворници. Борис Глушев се грижеше като роден брат за болния си другар, но малко можеше да му помогне и нямаше що да му помогне. Той му отделяше от затворническата си храна, завиваше го нощем с дрипавата му дрежка, извеждаше го вън сутрин и вечер, когато излизаха всички затворници. И това беше най-голямата услуга, която можеше да му прави. Тежък беше въздухът в препълнения с люде кауш, задушен и вонящ особено откакто започна да се затопля времето, а рано идваше в солон и пролета, и топлината й. Една сутрин Милош Ванков не можа да стане, за да излязат двамата вън. През нощта той повърна много кръв и сега отказа да излезе. Нямаше сили да стане. Току-що бяха излезли всички от куша, вратата стоеше отворена, полъхваше оттам свеж въздух, дочуваше се и шумната врява от към двора а очите на болния бяха все там, в отворената врата. Борис остана при него, те бяха сами в празния куш. Болният само това пожела, да сложи глава на коляното на другаря си и Борис сам сложи главата му на присвитото си коляно. Ванков нямаше сили ни да говори вече, а само шепнеше и само очите му горяха в треска в огън. Когато го дочуеше Борис да шепне, привеждаше се към него, за да го чуе по-добре. И кой знае откъде му дойде тая мисъл, опита се Ванков, като че ли да се пошегува. Та дори и очите му засяха по-весело. Зашушна той и Борис се приведе към него. Изхитрихме се ние с тебе, шепнеше болният. Изхитрихме се, казвам, минахме под бесилката и отминахме. И току добави. А оние с косите, селените, помниш ли ги, всичките ги избиха, видях аз. Върнаха се всички в кауша, тъмничарите затвориха вратата отвън, заключиха я. Мнозина от затворниците забелязаха, че Ванков беше много зле и нали бяха повечето сънародници. И братя по участ позапазваха тишина, питаха някои дали не могат да услужат с нещо, а един млад момък предложи прясна вода на болния, който лежеше неподвижно с глава на коляното на другаря си с затворени очи. Дочу по едно време Борис, че Ванков пак шепне, говори нещо и се приведе към него. Ванков пееше. С шепот. Едвам се позасилваше гласът му. Прости, народ е мой нещастен, последно пращам ти прости. Часът дойде, над чака, над мен се веч въжето ви. Народ, прости моята слабост, аз тебе искрено любих. Борис сложи ръка върху главата му погали потното му чело. Мина още някое време и стори се на Бориса, че Ванков някак особено утихна. Заспали, ала един от затворниците наблизо, по-стар човек, току се приподигна и рече, господине, той умре, учителят. Тая сутрин Борис Глушев се събуди много рано. Той, впрочем, не бе спал през цялата нощ и едва преди зори се онесе за малко. Предния ден един от тъмничарите бе го ударил с къмшик и обидата гризеше сърцето му. Той се приподигна, опря гръб на влажната каменна стена. Всички други затворници спяха, както бяха притиснати гъсто един до, друг и тежък беше сънят им в задушния влажен въздух. Двете малки прозорчета насреща светлееха, ясно се виждаха дебелите железа по тях. Бяха минали няколко дни, Откакто бе изнесено от тук тялото на Ванков. Но Борис и сега чувстваше на коляното си тежеста на главата му. И тая болка в сърцето от жестоката обида, която бяха му нанесли предния ден. Не можеше да излезе Борис дори и с мислите си от този затвор, дори и мислите му сякаш бяха затворени между тия стени. Тук беше той, не можеше да излезе. Прозорчетата на среща светлееха все повече, но през тях никога не проникваше слънчева светлина, през целия ден беше все тъй оскъдна светлината в мрачния кълш. Затворниците започнаха да се събуждат и скоро всички се надигнаха. Дойде време и за излизане вън, тъмничарите разтваряха вратите на кълшите с шум и вик «Чик дишери бре, кератлар». Сто едно едващо бяха излезли от каушите. Между затворниците се разтича някакво заптие и викаше с прегракнал глас – Борис Лазар Глуш. Ким Дърбре. 102 Борис Лазар Глуш. Борис му се обади и заптието го поведе към изхода на затвора. В някаква канцелария, там го посрещна жандармерийски офицер, попита го за името му, за родния му град. Попита го дали няма някакви вещи в куша. Не, Борис нямаше нищо. Всичко беше на гърба му, той нямаше дори фес на главата си. Тогава офицерът му каза, «Ти си свободен!» и кимна на заптието. Изведи го вън, свободен е. Борис мина през седем врати, следван от заптието. Като излезе от седмата, входната врата на затвора, пред него се отвори необятен простор. Борис се отдалечи бързо от каменните стени на високите крепостни кули и се спря за дъхан. Надолу, под нозете му, се простираше многолюдният град, чак до морския бряг в далечината – а още по-нататък блестеше морето сребристо синьо широко, безкрайно. Целият тоя е простор и небето горе сияеше в слънчев блясък, до ушите на Борис долиташе като глух, далечен тътнеш шумът на града, таинственият му говор. Борис се полюшна, не можеше да се държи на нозете си и побърза да седне на един камък, въздъхна. Ето освобождението, свободата. Той е блясък и простор. Още щом навлезе в големия град, Борис Глаушев намери и свой. 101 едно чик дишери, бре, кератлар. Излизайте вън, бре, мръсници, Стои две. Кимдър, бре. Кой е, бре? Са народници между толкова евреи, турци, гърци, които пълнаха улиците. Познаха го първи добрите люде и му заговориха на свой език. Затворник си ти. Поприбра се Борис с тях на помощ поизчисти се и те му извадиха билет за железницата до Битоля. Когато файтонът издрънка с звънчетата си и спря пред портата на бащиния му дом, показаха се от къщи баща му и майка му, премалели от вълнение и толкова стари вече, та не можеха да изтичат да полетят към него. Прегърна го старият баща и се разрида, а майка му не знаеше как по-добре да го посрещне и току му поднесе детето, малкия му син. Взе го Борис в ръцете си, а то пораснало вече, дигнало русокоса главица и бяха го научили двамата стари люде да повтаря. Та татата. Борис веднага забеляза. Детето го гледаше с очите наружа. То сложи малката си длан на лицето му. От малкото му тяло полъхваше чудно хубаво свое благоухание. Борис почувства, как проникна до сърцето му топлината на детската ръка и тоя чуден дъх на детското телце пробуждаше се в сърцето му ново, непознато до сега чувство. Но с това започва вече разказът за милостивия и четворицата му синове. Край на трети том.